Те бавно влачеха нозе, пълзяха по грапавия камък, чуваше се дишането им, пресекнало, шумно, чуваше се как се търка по скалата облеклото им. Хайде пак, пристъпи. Още малко до не. Полека, не гледай. Велко минаваше за трети път от тук. Сега трябваше да води и Дона, с извита назад, около кръста и ръка. Това го караше да се издава повече над пропаста, и много малко беше нужно да натежне над бездната тялото му и нейното с него. Те сега бяха като едно тяло. Дона местеше нозе след него, с лице до камъка и с затворени очи, подчинена на волята му. Неговата ръка около кръста поддържаше не само тялото й, но и съзнанието й да не угасне и сърцето й да не спре да топти от ужас. Тя чуваше и гласа му, ловеше го жадно, за да не се вледени кръвта в жилите й, да не се подкосят нозете й. Доне, още малко. Хайде пак. Каменният прак беше дълъг, около два растега, по-нататък се разширяваше малко и продължаваше още около един растег и се сливаше с една втора малка площадка. Там трябваше да се прескочи една цепнатина в скалите и вече започваше. Стръмнина, която стигаше до една полянка на горния край на пропаста – а оттам започваше и гората. «Ще минем!» – хриптеше глухо гласът на Велко. «Ето още малко!» А ония нема да се сетят де сме, да погледнат насам. Всъщност той се боеше повече от това, да не би турците да погледнат случайно отгоре, отколкото от бездната до петите му. Дона в ръцете на Бея. Никога. Хайде до не, пак. Ето още малко. Най-сетне стигнаха по-широката част на каменния прак и почти едновременно въздъхнаха. По-свободно, по-дълбоко. Велко отлепи лице от скалата, бледо обляно в пот и се обърна към другарката си. Тя мълчаливо му се усмихна с пребледнели, сухи устни. Сега тя почувства и топлината на ръката му около кръста си. Сега те най-много се обичаха. Тяло до тяло, увиснали над бездната, и двамата обхванати от вледеняващия дъх на смъртта. Няколко стъпки по-нататък те стигнаха до втората, по-ниската площадка. Оставаше още цепнатината, прерязана в скалите. Можеш ли да прескочиш? попита Велко. Мога? Чакай, аз пръв. Той прескочи леко на другата страна и подаде ръка на Дона. Прескочи и тя, като коза. И се спуснаха надолу по страмнината, ръка за ръка. А оттам до гората беше близо. В гората беше околийската чета. Имаше там една скрита колиба и девет мината въоръжени мъже се криеха в шобраците около нея през целия ден. Час по час идваха верни люди от селото да ги осведомяват за Бея и тайфата му. Тук ли са още и какво се канят да правят? Решено беше, че ако тръгнат турците да правят зулуми по селото. Четата да ги нападне заедно с селската чета и да ги прогони. Наумов знаеше за лютата закана на Бея. Като видя сега Наумов в гората своята някогашна ученичка, не се очуди много. А когато Дона и Велко му разказаха как се бяха спасили от турците, той каза и като че ли се обръщаше повече към другарите си. Ето как ще ни накарат беовете да прескачаме и пропасти, ето как ще ни направят всички борци, и млади и стари, и мъже и жени. Дойде пак куриер от селото, и каза, че турците наново са се върнали от добра. Но му помисли малко и нареди на куриера. Сега, като се стъмни, върни се в селото и гледай да се добереш до тая жена. Добра. Нека тя каже на Бея, че ако той до утре, до изгрев слънце, не напусне рожден, ще има работа с нас. Кажи това и на Бабин, селския войвода, а той нека дойде тук утре в Зори. Турците напуснаха селото на другата сутрин, но чак след като изгря слънцето, за да не бъде по волята на комитите. Не дадоха вид, че се боят от комитите, а добра дълго моли бея с думи, със сълзи. Ще ви избият, бей, сто души комити ще ви нападнат. Така ми рекоха. И къщата ми ще изгори, и детето ще ми убият и мене. Моля те, бей, жално ми е за тебе, млад си, още. Селим бей махна с ръка за твоя хатър ще го направя. Ама аз пак ще дойда в рожден. Не знаеше, що е почивка, Георе Павлев. Дори когато малката чета се спираше да хапне по няколко залъка или край някой кладенец за вода, или да преспи, и това ставаше някак на нога. Четата се движеше нощно време, но и когато влезеше в някое село или се спотайваше в някой дол, за да преденува, войводата пак не даваше четниците да се разхвърлят, да разпасват уражието си. Полето беше още голо и четата денем се криеше повече в селата, но изкрити по къщите комитите стояха с пушки под ръка. А той, Георе Павлев, не се знаеше никога яде, никога спи. Докато четата се движеше или се спираше да събере сили за нов поход, двама или трима селени също се движеха по някоя посока но свързани с четата като с невидима нишка. Те или се отдалечаваха от мястото, където беше тя, или пък се приближаваха към нея. Това бяха куриери, които Георе Павлев изпращаше по разни посоки, за да следят движението на потерите и да му донасят на определено време и място. Чрез тях той винаги знаеше къде са потерите, които го преследваха и според това определяше движението на четата си цял беше вдаден в тази игра. И само тогава се усмихваше или искаше да му дадат да свие една дебела цигара, когато успяваше хитро и ловко да изпревари потерята, да се изплъзне изпод носа и да я заблуди по някакъв начин. На няколко пъти той изпрати лъжливи шпиони при едната или при другата потеря, за да я заблудят с лъжливи доноси, а на два пъти накара по двама-трима селени да изстрелят по няколко патрона, скрити някъде из полето, и потерята се връщаше от пътя си, като мислеше, че става престрелка с четата. Той знаеше, че другарите му са капнали от умора, че кой знае от кога не бяха изули опинците си, не бяха разпасали коланите си с патрони, та понякога ще викне към всички. Какво? Нема да се дадем на тия псета да ни избият. Или, е, не виждате ли? Това му е майката да не дадеш на душманина Диря да ти улови. Четниците изпълняваха послушно всяка негова заповед. Всички селени и жените също му бяха предани. Иначе той не би могъл лесно да води тая опасна и сложна игра с двете потери. И те започнаха да измъчват людете по селата, за да ги принудят да издадат малката чета. Биеха ги, дупчеха ги с дългите си касатури, бесеха ги с главата надолу по дървесата. Не се намери ни един предател между селените. Не издаваха на врага тия бедни люде своя закрилник и спасител. Откакто ходеше Гьоре Павлев из полето и след като изби неколцина от турските золумджии, не се реши вече ни един поляк или кехая, или някой чифлик се и бия да дигне ръка срещу селянин, да закачи жена, да принуди за нещо селяните. И сега Гьоре Павлев докато се изплъзваше от потерите с непрестанно движение из полето, не пропущаше случай да нанесе удар, дето трябва, да припомни, че е тук, че бди за своите люде по селата. Мнозина от турците, поляци и кехаи бяха се присъединили за някое време към башибозушката потеря, а Павлев причака и убие един от тях, после каза населените да разгласят, че ще избие всички турци от чифлиците, които влизат в потерята. Като минаха 20 на дни в безполезно преследване, Каймакаминът и Миралаят от града изпратиха още едно отделение Аскер и потерите станаха три, а Георе Павлев стана още по-бърз, по-неуморим. Той получи нареждане от комитета в града да напусне Полския район и временно да се прибере в Железник или по другите планини наоколо, а той каза на Бориса «Е, харно, харно!» Пиши, даскале, на началството в града, ще се оттеглим. Защо не, ама когато стане нужда? Сега още има къде да се провираме. Чуден човек. Борис Глушев не беше виждал такава човешка сила. Борис Глушев живееше в един нов свят. Нищо не бе знаел той преди за селските люде. Бедни, измъчени, роби на господарите си, покорна рая, която живееше в тъмнина и нечистотия, това знаеше всеки, който ги виждаше пазарен ден из градската чершия. Сега Борис живееше сред тях, сега виждаше истинския им образ. Геор Павлев беше селянин, останалите четници от четата бяха също селени и всички, които я пазеха и хранеха, които се оставяха да ги бият, да ги дупчат с ножове, да ги бесят по дървесата и не я издаваха, бяха също селени. Те пазеха малката чета, деляха с нея залъка си, прибираха я по къщите си, сновяха. Денонощно из полето, за да следят потерите, понасяха зверствата и преследвачите й, и все мълчаливо, търпеливо, упорито. Това беше от признателност към своите закрилници, от привързаност към тях, от любов. Това беше и от мъка, от спотайван гняв към потисниците, от воля за борба срещу тях и беше човешка душевна сила. Тия, които пазеха и хранеха четата, прибираха я в бедните си жилища, те рискуваха за нея живота си и живота на децата си. Сега Глушев често си спомняше думите на Делчев, Поучете се от простите селяни. Сега Глушев виждаше, че народната сила беше тук, запазена през вековете дълбоко в душите на тия бедни, измъчени люде. Тук беше и самият народ тъй неговият дядо Стоян Глушев бе дошъл някога от село. Комитетът от града беше изпратил Бориса Глаушев в четата, за да въздържа войводата и в неговата голяма дързост спрямо турците. Гьоре Павлев се вслушваше в приказките му, дори и сам го разпитваше при сгодно време. Ала имаше един кръг на неговите собствени мисли и знания, където не допущаше чужда намеса. Любопитни бяха всички тия люде и жадни да узнаят нещо за небе, за земя, за наука, за далечни страни и народи, за далечно време, питаха и слушаха сухота. Също и Георе Павлев като тях, но той каза еднаш на Бориса, ако взема аз да се пазя много, да бегам се пред агаларите, те по-лесно ще ми видят работата. По-трудно ще им е, като ги карам да се плашат от мене. Виждаш ли го кучето? И на вол се нахвърля, и волът бега от него, а може да го дигне на рогата си и нашите люде по-иначе ще ни гледат, ако стоим тука, само за да ходим нагоре-надолу. Излезли сме с пушки за работа. Като пречуках неколци на турски катили, людете си велят. Гьоре си гледа работата. Е, ще се пазим, както велиш, ще пазим, то се знае и селата. Ама като се пазим премного, много работа нема да свършим. Ние за това сме излезли, да бием и зедници поляци, кехай, бейове. Иначе, що? Е, може и нашия ред да дойде, но да сме си седели в къщи край огнището. Той получаваше Бориса как се води чета и как се води борба с пушка и нож. Като се настанеше нощем четата край някое тлеещо огнище, събираха се около нея всички люди от къщата понякога по 20, 30 и повече души, а идваха и от други къщи. Радваха се те по своему на четата, ето само тъй да дойдат, да поседнат, да постоят при нея. Борис забелязваше дори и прояви на нежност спрямо четниците и пак по свой начин и може би само с поглед, с някоя отделна дума или като вземе някоя постара женица да измие главата на някого от четниците с майчинско усърдие. Тук Борис започваше някои от своите проповеди и простите люде жадно го слушаха. Ала виждаше се понякога, че те не разбираха думите му, не достигаха до тях неговите мисли. Той говори еднаж за свободата и се очудваше, че тъкмо тия най-окаяни роби го гледаха сега с празни погледи, не можеха да приемат в сърцата си неговата проповед за свободен живот. Като полегнаха после един до друг свой водата край загасналото огнище, той я му каза тихо да не чуе никой наоколо. Свобода, е, що е то, да ходиш тъй, където ти текне, и никой да не ти се бърка, да нема над главата ти кехая и бей. Е, харно! Ама ти, даскале, по-добре кажи им на нашите люде, че като дойде наше царство, земята ще си бъде наша и ние ще си я работим, нема да я делим съгата и то едно за нас, а сто за него. С земята живеят тия люде, тя е всичко за них и говори им още да не се боят от турците, да излезе страхът им от сърцето. Това е за них. И пред очите ще им светне повеки. Той получаваше младия човек как да говори с простите люде. А и сам Борис се учеше да мисли просто за важните неща в човешкия живот, които бяха прости и постоянни. Георе Павлев не бе учил никаква наука, но бе познал важни неща в човешкия живот, и те бяха здрава основа за всяко друго знание. Говори, даскале, населенина за земята, над която се труди, и прогони страха от сърцето на робите. Гьоре Павлев не знаеше, що е страх, или умееше да го надвива, и в това бе неговата сила, оттам и просветлението на неговия прост ум. Борис желаеше да постигне неговата яснота в мислите и в душата си. Не продължи много тая дружба. Бързо минаха 10 дни сетне още няколко, макар да бяха забори Борис тежки и изнорителни, а беше той и в постоянна опасност. Наближаваше време да се прибере в града, но не с това прекъсна дружбата му с Гьоре Павлев. Вече доста време малката чета играеше на гоненица с кера и баши бозука из Преспанското поле и най-сетне срещата стана. Беше навъсен, дъждовен ден, в ранната пролет, валяло бе до късно след обед, и всичко бе прокиснало във вода, дори и небето висеше отгоре като сив клашник, напоен с вода. Настигната от дъжда още рано предната нощ, четата на Георе Павлев прекара останалата част от нощта и целият ден в една изоставена колиба сред полето. Колибата беше в малка долчинка и не биеше в очи, а през цялото време валеше дъжд, кой ще тръгне сега да гази по разкалените пътища, да прескача мътни локви и поройща. През целия този ден едвам се мярнаха неколци на люда из полето наоколо, а от турците нямаше и никаква следа. Гьоре Павлев обичаше, а това влизаше и в неговата тактика да се откъсва понякога съвсем никой да не знае къде е четата му. Мина нощта, мина и почти целият ден но още през нощта покривът на колибата започна да пропуща вода и четниците бяха се измокрили. Свърши се и храната им, доколкото носеха по няколко залъка в турбите си. Лицето на Борис бе позеленяло от студена влага и от глад зъбите му тракаха, не можеше да ги задържи, та четниците, селски люде, посвикнали на такива незгоди му се смееха. Смееше се и той с тях – и се опитваше да задържи с две ръце челюстите си. Един от четниците му подаде въженце. Вземи, даскале. За ченето, че както си се разтропал, ще разбудиш кумшиите. Не дочака Георе Павлев да се стъмни. По-късно той казваше. Заслепи ме дяволът тогава съвсем. Четниците от колибата наблюдаваха подред какво става вън. Цялата колиба беше само зирки и прозирки. Сега Павев излезе вън, жива душа не се виждаше наоколо. Наближаваше да се стъмни, небето се тъмнееше ниско, с ръка да го стигнеш. Лъщеше застояла вода тук, там, по ниските места и в тоя гаснещ блясък бързо чезнеше мрачният пролетен ден. Войводата реши, докато стигнат до най-близкото село, ще се стъмни съвсем. По тъмно ще огледат и ще влязат в селото. Само ще трябва да прекусят шосето между преспа и битоля, но кой ще ти тръгне сега път да пътува? Най-малко агаларите. Кой знае в кое село се припичат сега край огнищата и трескат баници и пържени яйца? И четниците му тъкмо това чакаха да тръгнат. Поведе малката си дружина Гьоре Павлев. Веднага след него вървеше винаги Борис. Така бе пожелал войводата. Като си микетипин, 84 до мене да си винаги, а то беше, за да позапазва Бориса и защото нямаше вяра в комитските му качества. Четниците вървяха, както винаги, един след друг и все по-ниски места газеха вода по долищата, да не стърчат в полето, докато беше още светло. Войводата се бе насочил по един дол, между два разядани бряга. От тук искаше да изведе четата си на шосето и да го премине с един скок, а му там четата налетя на едно отделение от 30 аскери. скери. Тък му надникна Георе Павлев от дола да погледне дали минава някой по пътя и видя на 15 стъпки от него двама аскери, Спрели. 84 кети писар, секретар. Се бяха и единият палеше цигара от цигарата на другия. Нататък по шосето се влачиха в дълга върволица другарите му. Павлев веднага се дръпна, но единият аскерин бе видял въоръжения човек, който надничеше отдола. По шосето се чуврява и шум от много стъпки. Долът беше дълъг и тесен. От шосето срещу устието му аскерат би избил четниците с няколко залпа. «Бегайте скоро назад!» Викна с подавен глас Георгия Павлев. А самият той се хвърли в канавката край самото шосе и веднага откри огън срещу турците, които се бяха насъбрали и някои вече тръгваха накъм дола, надигнали пушките си за стрелба. Войводата бързо изстреля цяла пачка с малихерата си. Един от турците падна веднага, друг, превит на две, спусна се да бяга назад. Забъркаха се и другите, които бяха събрани на шосето, а останалите, пръснати надолу по пътя, взеха да се поспират оплашени. Гьоре Павлев сложи нова пачка в пушката си. Гръмна още два пъти. Турците насреща също наскачаха по канавките и очистиха пътя на доста голямо разстояние. Тогава войводата скочи назад вдола, обърна се да бяга и той нататък. Но тук за малко не се блъсна в Бориса, който се бе спрял на няколко стъпки и чакаше. Ти що? Бутна го да върви Гьоре Павле в грубо. Не виждаш ли, що става? Тичай назад! Зад тях изпукаха изстрели и сипаха се с къс-съса крояк куршуми, и се забиха в мократа земя в началото на дола. Борис вече тичеше назад, след него и войводата, който продължаваше да ругае. Застанал като кютюк, куршума си чака, аз се поизвърна за дъхан Борис, рекох да не си сам. Сам! Се един трябваше да остане, да ги спре. Ами ти защо барем не залегна и ти да стреляш? Даскалска работа. Наближаваха да се скрият зад един за дола, но се чуха за тях нови изстрели. Борис току се спъна, падна на едното си коляно и едвам се задържа, подпрян на пушката си. Войводата мълчаливо го грабна под мишницата и го издърпа. Повлече го зад близкия завой. Над тях и наоколо съскаха куршуми. Аскерът продължаваше да стреля от шосето. Удариха ли те? Къде? Така изглежда. В левата нога. Не се спряха но Борис започна да бави ход. «Даскале, дръж се здраво!» В гласа на войводата прозвуча сякаш заплаха. «Само да не ни пресечат пътя!» Той мълчаливо дръпна пушката от ръката на Бориса. Някъде назад се дочуваха гласове, чуваха се и по-редки изстрели. Турците изглежда, бяха тръгнали по следите им, а може би бяха забелязали и другите пети мачетници – на стотина стъпки от тук долът се свършваше в една малка падина. Но Борис вече влачеше лявата си нога и съвсем забави хода си. По белите навуща под коляното на ранената му нога се появи кърваво петно. Лицето му беше смъртно бледо. Не можеш ли, даскале? Викна Гьоре Павлев с дълбок глас, в който имаше и заплаха, и молба, и сълзи. И той въздъхна. Ще ни настигнат после додаде с глух шепот, като на себе си. Ти знаеш какъв е нашият закон. Никога живи в ръцете им. И като че ли това, тоя е суров, неумолим комитски закон, не се отнасяше до тях, двамата, до неговия ранен другар, той го подхвана още по-здраво под мишницата и каза с друг глас, сякаш бяха тръгнали на разходка и даскалът се бе преуморил малко. Хайде, побързай! Стискай и зави. Борис се спря, дръпна се назад. Ти върви. Не мога повече. Георе Павлев тренчи в него поглед и леко свъсени вежди да го прониже. Той решаваше съдбата му. Борис наведе очи под тоя поглед, клюмна и главата му. Той се оплаши за живота си, оплаши се от смъртта. Войводата сложи ръка върху дръжката на револвера си в пояса. Борис нямаше револвер. И войводата тихо попита. Сам ли той беше готов да го застреля или да му даде револвера си, за да се застреля сам. Тогава Борис Глушев, напрегна неподозирани сили, стъвчил долната си устна от непоносима болка и наново повлече ранената си нога. Войводата пак го грабна под мишницата, понесе го напред. Това продължи само няколко мига. Но Борис Глушев бе срещнал самата смърт и се оплаши от нея. Те двамата се довлякоха най-сетне до падинката на края на дола. Другарите им бяха избягали още по-нататък. Седни тука, да видя, що става, каза Георе Павлев и полази по ниския бряг на падинката, предпазливо подаде глава, огледа се и се дръпна веднага назад. Обсаждат ни. Тука ще стоим ние с тебе. Нема къде. Ей, тука залегни, ти с пушката и пази наоколо. Аз пък ще държа дола. Борис залегна с насочена пушка. Огледа се и той из полето наоколо. Нищо не се вижда. Нема никой. Аха, тук са те. Видех ги аз. Крият се. Но ще се покажат, ще се покажат. Ти само гледай добре и не се показвай много навън. Чу се изстрел и един куршум, писна ниско над тях. Борис не знаеше на къде да насочи пушката си, въртеше глава и в тая забърканост издаваше страха си. Натисна с пусъка, пушката го блъсна силно и стрелът заглуши за един миг ушите му. Изпукаха от среща и други няколко изстрела. Тук били проклетите. Борис гръмна още еднаш по същата посока. Пак всичко отихна. Гьоре Павлев вдигна лице към небето. Хайде бре Аллах! Духни ламбата най-сетне. Вече се стъмваше. Небето увисна още по ниско а все по-близо наоколо всяка сянка и всяко пътно се сливаше в мрака, който пълзеше бързо насам. Светнаха още няколко изстрела нататък, после пак всичко отихна. Мракът заля цялото поле и малката падина, та двамата другари не можеха да се видят. Борис чу гласа на войводата. Пусни още един куршум, даскале. Да се учиш. стрелът светна. Наоколо стана още по-тихо. Не се виждаше ни земя, ни небе. Борис усети ръката на войводата. Хайде полечка, даскале. Да вървим. Аз виждам и в тъмното. Те се лутаха до късно през нощта. Войводата носеше едва ли не на ръце ранения си другар. Върнаха се пак в колибата. Тук завариха и другите четници. Но Гьоре Павлев не искаше да стои наблизо там, дето се бе срещал с потеря. Щом започна едва-едва да се съмва, той поведе четата си към едно село на около час път от тук. Пак през трапища и долища. Само това каза той. Стиска и зъби и даскале. Но сега беше по-лесно за шестимата здрави мъже да пренесат ранения до селото. Борис Глушев сънуваше, че Селим бе излага на очите му на горещено желязо. Там, съвсем близо, бяха баба му султана Глушева и Лейла, но той не можеше да ги види. От кога не беше виждал баба си? Той едва я помнеше, но толкова много са му говорили и разправяли за нея. Била храбра, силна жена, а той се оплаши от смъртта. Не можела да се нарадва тя, че той приличал много на дядо си Стоян Глаушев, така му разправяха. А дядо му бил мек човек на него, изглежда, приличаше той и понрава си. Дядо си Борис не помнеше. Баба му султана умряла същата година – когато Чичо Кочо заминал за България с цялото си семейство. И изпразнила се къщата, опустяла. Баба Султана умряла от скръп за децата на Кочо, пет деца, едно след друго. И така изказвала скръпта си. Е, харно де, свободна България, нема турци там. Ами наша преспа огъли да я гори. Нигде нема по-хубаво от преспа. Борис едва я помнеше, дребничка, суха женица, но не си спомняше ни гласа и ни една нейна дума. Тогава и баща му Лазар Глушев искал да замине за България, но го спряла тя, баба Султана. Сега ето баба му беше тук, а също и Лейла, но как бе дошла тук туркинята? Борис си спомняше, че майка му бе върнала от приличие посещението на старата бейца и там бе научила, че са омъжили Лейла – дали се я нарашит Бея, господаря на Сърпец. Беят я отвел в Битоля, затворил я в харема си. Майката не издала щерка си за срещата с Бориса, но накарала мъжа си и сина си Селим Бей да й намерят мъж. Нянята била огорчена, че мъжът на Лейла отказал да приеме в сарая си и нея, старата няня, която отгледала хубавата девойка и в гнева си към него излязла да изпрати чак до сукака Ния я Тъй, казам, казала и нянята. Дадоха Лейла. Насила, тя душицата ми искаше да се погуби. Селим бей, брати, насила я даде. И знаеш ли, къзъм, задърпала дрехата и старата туркиня. Продаде я той, продаде я за пари. Имал голем борч на Рашид Бей, даде му сестра си, и Рашид Бей му простил борча. И столта на още и остене 85 му дал. Борис изпомняше всичко това в съня си, и чувстваше някак, че Лейла е тук, до него, и не плаче, не тъгува, а е спокойна, дори весела. Гледай ти и сънища. Каква бъркотия! Е? Борис отвори очи. Но продължаваха ли сънищата? Къде беше той сега? Удари го в очите силен блясък. Той беше в една не много голяма стая с два прозореца и през тях грееше ярко слънце. Стените на стаята бяха голи, но съвсем бели, Наскоро Варосани в стаята се усещаше остра прохладна миризма на вар. А също и на прясно дърво, вратите, подат, рамките на прозорците бяха нови. Само две столчета имаше в стаята и неговото легло тук, въгъла. Той не се очуди, че лежи, не направи и опит да стане, без да помисли, знаеше, че е болен, че е ранен с в ногата. Но къде е сега? Тук не е идвал никога преди. Той изви очи към прозорците. Небето блестеше като нажежено сребро, бледо синкаво, в прозорците надничеше висок планински връх. Чудно! Вратата се отвори тихо и бавно. Сега ще видим какво е това. Борис обърна лице нататък. Какво е това ново чудо? До вратата стоеше млада девойка в железнишка носия. Тя го гледаше внимателно, съсредоточено, сетне лека усмивка. Сякаш блед, далечен. 85 юстене. Отгоре в повече. Слънчев лъч. Трепна и се спря на устата й. Беше висока и изглеждаше доста едра. Но това беше поради носията й. По шията й, която излизаше тънка и дълга от широката разтворена яка на горната й риза. По ръцете й, тесни, дълги и бледи. По лицето й се виждаше колко е млада и стройна. Лицето й беше от кръв и мляко, почти кръгло, с малка упорита брадичка, косите й, почти черница гладки, бяха разделени на съвсем прав пътец на доста широкото й чело и се спущаха отзад на една плитка. Цялата й младост и хубост блестеше, сияеше в очите й тъмни, много големи, като на някоя старовремска икона. Борис я гледаше очуден и такъв малко чуден въпрос дойде на устата му като да беше тя някое мъничко момиченце. Как се казваш? Тя му отговори просто и спокойно. Ружа? Да. Тя като че ли не можеше да се нарича иначе. А какъв слаб и далечен беше неговият глас. Носията на девойката беше от бяло домашно платно. Горна риза до глезените й, с дълги широки ръкави, широки, едва разтворени пазви и нагоре висока, цяла разтворена яка върху ризата си бе облякла тънък бял клашник от домашен шаяк и беше препасана с черен пояс. В блясъка на едно разкривено слънчево петно, което падаше върху нея през прозореца, ярко плъмтяха сложни червени везби по пазвите, по яката и ръкавите, по долните краища на ризата, а клашникът беше обточен с тънък черен гайтан. Девойката се обърна. Плитката й беше дълга едва ли не до колената й. Обърна се и излезе тихо, затвори вратата след себе си. Не след дълго вратата, пак се отвори и в стаята влезе една дребна прегърбена бабичка. Тя беше облечена в също такава железнишка носия, но вече похабена, с дебел дълъг клашник и с зацапано, лъснато кожухче без ръкави. А главата й беше покрита с голяма тъмночервена кърпа. След нея влезе и ружа. Старата жена пристъпи към него. Очите й, също тъмни, но сякаш замотани в цяло вълно бръчки. Гледаха издълбоко, втренчено. Е, момче, разбуди ли се най-после? Тя седна на столчето до леглото му. Като беше я подкарал. Гласът ти беше тъничък, но изеднаш ставаше дрезгав. Тя цяла се обърна към ружа, която стоеше до вратата. Я, руже, дигни покривката да видя сега. Девойката се приближи бързо и посегна да дигне покривката от към нозете му. Той трепна и се опита да скочи. Стеснително му беше от момичето, но беше без сили и една остра, непоносима болка минана. Безкрайна спирала през цялата му лява, нога и е още по-нагоре. Бабичката му се скара. Какво? Тя, ружа ми е помощница. Ти стой мирно. Девойката бе дигнала до някъде покривката му и бабичката каза: Ха, сега, развържи да видя. Борис усещаше движенията на девойката, но не виждаше през надигнатата вълнена покривка какво ставаше там с ногата му. После отново същата болка го прониза и не спря да се върти, да се върти, да се върти през цялата му нога, стигна до самото му сърце и той припадна. Когато се съвзе отново, Бабата седеше пак там, на столчето, а ружа стоеше до нея и държеше в ръцете си, зацапани обилно с кръв и гной, кърпи и превръзки. Като забеляза, че той я гледа, момичето се опита да скрие зацапаните кърпи, но после се обърна и излезе от стаята. Бабичката го гледаше мълчаливо с втренчения си старчески поглед и като да търсеше нещо в неговия поглед. Той негли се поуплаши от тая стара баба, от погледа й, опита се да й викне, а гласът му замря на устните, едва се чу. Но къде съм аз? Къде? В дебрища си. Къде? Ама откъде ще знаеш? Донесли те ни жив, ни умрел? Откъде ще знаеш ти? Кой ме е донесъл тук? Кой? Ваши люде. Комити. Ама сега всички сте комити. И моят внук. Иоля Ядрев. Не го ли знаеш? Тя като че ли го залъгваше и през цялото време разглеждаше лицето му, търсеше нещо в погледа му. После въздъхна тихо, продължително и стана. Обърна се към вратата, но сякаш от еднаж се сети за нещо и пак се извърна насам. Ти не бой се, баба ти пълна ще те излекува. Баба ти пълна от гроба е връщала люде. Тя бавно излезе. Сега Борис глуше си спомни. Още в колибата оная нощ болките в ранената му нога бяха станали непоносими. Когато тръгнаха в тъмното, едва само небето бе започнало да светле. Той като че ли не знаеше къде са и на къде зарвят. По едно време забеляза, че двама отчетниците го носеха седнал на пушката и бе обхванал шиите им с двете си ръце. После се мяр на някакво село пред очите му, спомняше си, беше вече доста светло. Това беше всичко. А как бе попаднал тук, в дебрища? Влезе пак ружа с една малка бяла чаша в ръка, наведе се над него, мушна свободната си ръка под главата му и полека я приподигна. Поднесе чашата към устата му. Какво е това? Млеко рече девойката тихо. Минаха 20 -ти на дни. Борис Глушев сега знаеше всичко. През оная сутрин другарите му отчетата го пренесли в селото в безсъзнание поради силен кръвоизлив и силни болки. През цялата нощ в колибата текла кръв от непревързаната рана, а нямало как да се превърже в тъмното. Доколкото разбрал Георе Павлев, стегнал му раната в селото, колкото да спре кръвта. И мислил да го върне в преспа, но нямало как бил като мъртъв и никой селянин не се решавал да го пренесе в града. А било опасно вече за живота му да се чака и протака. Тогава Георе Павлев казал, да вървим към Железник и без това трябва да се махнем за некое време от полето, докато се пръждосат потерите, пък и началството от града такава команда дава. В дебрища, казал той. Знам аз, има една баба пълна и само тя ще оправи раната. Разбира тя от рани повеки от градските хекими. Борис отварял очи за няколко минути и пак ги затварял, унесен в лоша треска. Насила му сипали в устата няколко лъжици мляко тоя ден. Времето било всеоблачно, дъждовно, а Лагьоре Павлев едвам дочакал да се стъмни и тръгнал с четата си. Тръгнали с четата и петима селени, здрави мъже, дигнали ранение с носилка. Не било далеко до дебрища, но пътували цяла нощ, незгодно било с ранение. И успели още преди да се раздани двама от селените да го предадат в къщата на Кузман Велянов, в новата му къща, дето живеял сега Веленов със своята челят. Труден бил пътят за дебрища в тъмната дъждовна нощ, но и било по-безопасно в дъжда и тъмнината с такъв товар. Още същата нощ Георга Павлев хванал по железник с четата си, а петимата селяни се върнали в селото си. Сутринта повикаха баба Пълна да види ранения, не и хареса раната му, започнала бе да се подлютва. Опипа я тя с твърдите си пръсти и коста беше засегната току под коляното. Добре, че куршумът беше излязал. Изчистия с преварена вода чак навътре, свитили. Макар да беше в безсъзнание, раненият се потеше обилно и стенеше, проплакваше като дете. Баба пълна му даваше почивки, за да понесе тая мъка. Намаза му раната със свои някакви мехлеми, превърза я, но каза. Пак ще го боли? Сложих му лютив мехлем. Да прегори раната. Тежък, и претежък беше тоя ден за Бориса, макар да беше през цялото време загубен и само два-три пъти отвори мътни очи. Болката го топеше, изгаряше го. Мяташе се в леглото като заклано пиле, викаше, стенеше, плачеше с глас. Ружа Кузманова седеше през цялото време до главата му, та се чудеше дори баща и Кузма на твърдостта й. Тетка Бисера, Сестра на Кузмана, която живееше при него след смъртта на жена му, не искаше да стои там, да гледа ранение. И такава жена си беше тя със студено сърце. Ранението стана на ръцете на ружа. Около него все трябваше да има човек, а не биваше да знаят мнозина какъв гост си имаха веляновци. Не биваше да знаят за госта и другите две деца на Кузмана, по-малките. По едно време, той се оплаши от виковете на ранения. Казармата беше близо до къщата му и турци често минаваха по улицата. Баба Пауна дойде чак вечерта и наново превърза раната. Сега само с благи мехлеми, таболният скоро се успокои. Спа през цялата нощ или поне беше спокоен в унеса си. На другата сутрин се събуди и видя слънцето и планинския връх, видя и ружа и Баба Пауна, лечителката си. В очите му все още гореше живот, но да беше го видяла от някъде сега родната му майка, нямаше да го познае. Баба Пълна все му казваше да не губи смелост, това влизаше и в лекуването й. Но вън, на тетка бисера и на ружа, казваше друго. Само Господ може да му помогне и после аз. Лоша рана. Чак на 20-я ден тя каза на тетка Бисера. Сега веке знам, че ще го излекувам. Ама много време ще мине, Тоя ден Борис написа радостно писмо до майка си и баща си, за да успокои старите люде. Писа им, че е болен, но вече на оздравяване и не им съобщи де се намира. Мама веднага ще дойде тук, мислеше си той. Неудобно. И най-после нали съм все пак четник. Какво ще бъде, ако тръгнат майките ни подир нас? Георе Павлев ще ми се смее. Изпрати писмото по канала на организацията но родителите му знаеха за него повече от това, което им писа той. Още на третия ден, след раняването му Никола Нешев съобщи на Лазар Глушев, че синът му е ранен и се лекува в едно село. Старият човек поиска да прибере сина си в къщи, но Нешев отказа да му съобщи в кое село беше Борис. Усложнявала се работата дядо Глушев да почакал още няколко дни. Борис бил в сигурни ръце. Анешев знаеше, че Борис се бореше със смъртта, но знаеше също, че го лекува опитен човек. Така е по-добре, в града имаше само един лекар и пак грък някакъв или Влахо Елин, несигурен човек. Как би си обяснил той раняването на Глушевия син? Старите глушевци прекараха три недели в голяма мъка и скръп, в неизвестност за живота на единственото си дете, но отговаряха с привидно спокойствие. Борис заминал за Солун. Там го пратили битулските лекари, там, да се полекува. Беше отслабнал много напоследък. Това отиде да каже Лазар Глушев и на училищното настоятелство. Писмото на Бориса сложи край на мъките на двамата стари люде, чак в началото на четвъртата неделя. Но сега Ния Глушева още повече искаше да види сина си. Мехлемите на баба Пълна успокоиха лошата сила на раната но тя още не заздравяваше и продължаваше да гнои. Знахарката казваше, това е от коста. Кост по-трудно здравей. Но мина лошото. Мина. И това руже за преварената вода аз от тебе ще го знам. Човек се се учи. Аз преди сипвах ракия во водата. Полюта ракия. Да не е нещо ручаса на водата. Сега разбирам, като мине през огън. Пречиства се от всичко, Става лековита вода. Ружа Кузманова бе учила до втори клас. Такова училище имаше по това време в дебрища и знаеше как да се пречиства водата от зарази. Учителят Милош Банков получаваше децата в училището и за чистотата на тялото, на храната на жилището. Поучаваше той и възрастните в дебрища на разни полезни неща. Баба Пуна вече порядко идваше при болния. Ружа Кузманова беше по цял ден при него, а той и сам можеше да превързва раната си. Започна и да става. Тъй, по на няколко стъпки из стаята. Кузман Веленов бе му намерил един як дрянов бастун, но той беше още много слаб, стопила го бе съвсем злата рана. Като преболя раната и Борис се поуспокои, в душата му оживя скръп. Това беше от голямата му немощ. Обърна се погледът му навътре премрежи се и се унесе. Сега Борис мислеше за смъртта, за своя страх от смъртта, за своята ненаситна обич към живота. Той бе срещнал смъртта и се оплаши от нея. Това не беше обикновен страх и само страх. Той е миг на страх, пред смъртта беше и миг на душевно крушение за него. Оказа се, че той обичаше своя живот повече от всичко друго. И от народа си, и от народното дело, на което се бе посветил, и от всичко, що мислеше за свое най-голямо достоинство. Страхът от смъртта се бе оказал по-мощен в сърцето му от всички негови душевни сили. Ето мярката за всяка човешка сила. Той е страх, който вледенява сърцето и спира всяка друга мисъл. И той тъгуваше за себе си, за всички други люде, че бяха смъртни, че трябваше да се боят от смъртта скърбеше, че бе открил в себе си тоя грозен страх, колко бе щастлив, преди да го познае, какъв светъл покой владееше в душата му и каква непрестанна радост. Но той си мислеше също. Трябва да е голяма душевната сила на човека, който не се бои от смъртта. Георе Павлев не се боеше от смъртта. Или, може би е още по-силен тоя човек, който познава страха от смъртта и може да го надвие. И може би пак Георе Павлев е такъв човек. Няма друга по-точна мярка за душевната сила у човека от страха пред смъртта. Борис тъгуваше, че бе показал душевна слабост. Човек е склонен да се залъгва, да се заблуждава за своите достоинства и не са чести такива мигове в човешкия живот. Мигове на изпитание, но те са най-важни. От страха пред смъртта иде и страхът от страданието, от всяко страдание. Борис се питаше защо е обременен човешкият живот със страдания и защо идва смъртта да го прекъсне. Той скърбеше за човека и за живота му. А в тая скръп беше любовта му към човека. В тая невесела размисъл зрееше духът на милостивия, мисълта му търсеше истината за човека и за живота човешки. Той беше още много млад, мислите му не бяха винаги пълни и правилни, пораждаха се според това, което му се случваше да преживее, и понякога идваха и отлитаха без след. Понякога оставаха в паметта му, както и всичко, що му се случваше да преживее, и с това се обогатяваше душата му. С възстановяването на телесното му здраве възстановяваше се още по-бързо и душевното му здраве. Раната му бе започнала да гние и тялото му нямаше да се успокои, докато не изхвърли от себе си всяка прогнила частица, но сърцето му не беше се затворило за радостта, а радостта е здраве за душата. Тя дойде по-скоро, отколкото здравето на тялото му. Сега тук, край него, беше ружа. Той я видя за пръв път в блясъка на пролетното слънце между белите стени на тази стая. И в един миг, когато изтощеното му тяло беше жадно и за най-малка нежност, за ласка измъченото леденещо сърце беше жадно за топлина тя веднага завладя душата му. Ружа Кузманова беше просто селско девойче. Но тя беше много хубава, надарена беше със здрава селска хубост и вля радост в сърцето му. Тя беше храбра, силна девойка, а той се нуждаеше от всяка помощ. Тя помагаше смело на баба Пълна, превързваше раната му, даваше му да пие мляко, подигаше го да погледне през прозореца, да погледа тържеството на настъпващата пролет. Прогонила бе от него мъката на самотата, студената сянка на смърта. Върнала го бе към живота и той си мислеше, че на нея дължи сега живота си, както народната си майка. Слаб и безпомощен, той се възхищаваше от нейната сила. Силни бяха ръцете й, цялото й младо, жизнено тяло. Тя го дигна еднаш на ръце, като дете, за да сложи под него нова пустилка. Силна беше и духом, не трепереше от страх пред отворената рана, пред страданията му, а бързаше да му помогне. Когато Борис започна да се понадига и да ходи по стаята с бастуна си, Ружа го прегръщаше, за да го крепи. Прегръщаше я и той през рамената или през тънкия кръст, за да се крепи. Така той една я притисна силно до себе си, лицето й беше близо до неговото, Леко побледняло. Очите й горяха. Той я е целуна. После тя седна на леглото и заплака. За нея тая целувка беше обречени. Вечер при него идваше Кузман Велянов. После започна да идва и учителят Милош Банков, а те бяха председателят на местния комитет и секретарят на комитета. Банков беше към 30 и няколко годишен мъж, не много висок, с тесни отпуснати рамена, Имаше остър поглед и високо чело, което изглеждаше още по-голямо поради дръпнатите назад коси, почнали вече да окапват. Лицето му беше дребно, само носът му се издаваше напред доста едър и ръбест. Той се усмихваше рядко, едва едва само с тънките си устни, но в очите му често просияваше топлина и съчувствие, та личеше, че строгостта на лицето му беше привидна. В дебрища беше от пет години, откакто се бе отворило класно училище в селото. Задираха го, защо не се е оженил, а той отговаряше, да скъл къща не храни. Не мога да храня аз жена. Не ще да създавам бедняци. Сдружиха се те с Кузмана Веленов още като дойде Банков в Дебрища. И повече дружеше той с Кузмана, отколкото с другите учители в селското училище. Двама от тях бяха мъж и жена, и той казваше, не завиждам на съпрузите ни чуй. От тех съвсем загубих охога за женитба. Еснафи. За тех учителството е занаят. За прехрана. Треперят пред всеки грош. И деца. Всека година по едно. Още при една от първите им срещи той каза на Кузман Велянов. Ти си родоначалник на пролетарията в Дебрища, макар да имаш калфи и чираци в дюкяна си. Нема голема разлика между вас. Ще дойде време, ти или може би твоят син, ако стане колар като тебе, ще бъде принуден да затвори дюкяна си и да отиде като прост работник във фабрика за коли. Това ще стане с всички наши занечи. Е, некои от тех и сами ще отворят фабрики. Кузман не разбираше тия думи на учителя. Говореше той за по-далечно бъдеще. Иванков продължаваше да обяснява на селския занаячия, що е пролетариат и капитал. Кузман започна да долавя по нещо от приказките му, но пак дигаше рамена. Може така да е даскале, щом казваш. Ние сега с осиромашията се борим и децата си, искам аз да изкарам еднаш от тая влажна дупка. Виждаш ли къщата ми зад Дюкяна? Живи сме погребани вътре. А калфите си аз не оставям гладни, доколкото мога. И на занаят ги уча, не крия занаята си. За това ти говоря аз, душице честна за пролетариат, и за правда на земята. Учеше го Ванков. Искам да пробудя в тебе работническо съзнание. Винаги може да се посее здраво семе, да се просвети един ум. Ванков бе ходил да се учи в Битоля и Солун, после бе ходил по България и бе останал по-настрана от борбите в родния му край. Едва сега. В Дебрища се застоя по-дълго време и не беше никак чудно за човек като него че се сдружи най-много тъкмо с Кузман Велянов, който беше буден селски човек, душевно здрав и чист. А Ванков имаше остро, сигурно чувство към всяко здраво и чисто нещо в живота, както бе и непримирим спрямо тъмните страни на човешкия живот. В тая насока бе насочен и неговият ум буден, тревожен, воинствуващ и въоръжен съзнание, до които бяха стигнали тогава мълцина в Македония. В България – той бе станал член на социалистическата партия на Благоев и като социалист се върна в Македония, стана селски учител, за да бъде тъкмо сред най-утрудените, най-онеправданите свои братя. Той поддържаше връзката си с партията в България. Колкото и да беше трудно това от тук от Турция поддържаше връзки и с някои свои тамошни другари от една неотолима жажда на ума си за все повече знания. От пламен на любов и преданост към великото дело на социализма, към своя народ. А тук Ванков беше неуморим сеяч на социалистическите идеи, колкото и да беше необработена тукашната почва. Ходеше той и по някой от съседните села, познаваше го целият железник. Последователен, верен на себе си, остана Ванков и когато влезе в редовете на вътрешната революционна организация. Кузман го помоли еднаж да му напише едно по-дълго писмо до Околийския комитет в Преспа. Не беше лесно за Коларя да пише. Ванков написа нужното писмо, но скоро трябваше да напише и друго писмо до комитета в града. Тогава двамата приятели влязоха в спор. Кузман искаше да пише на комитета, че от селския ханджия Анте Богев могат да вземат до 20 лири за нуждите на местната организация, а Ванков твърдеше, че трябва да се вземат от ханджията барем столири. Кузман беше обладан от мисълта околийската чета и селската милиция да нападнат нощем казармата, която се строеше тогава в селото, да я разрушат и да прогонят майсторите. А Ванков възрази, ти искаш да предизвикаш гнева на властта върху целото село и без никаква полза. Турците пак ще издигнат казарма в Дебрища. Ще кажем, че комити са я нападнали турците знаят, че комитите не падат от небето. Да пишем в града, нека те решат. Ти нямаш ли ум да решиш? Стоя спор започна увлечението на Ванков в народното дело, а Кузман Велянов по-своему го насърчаваше и се мъчеше да говори с неговия език. Ти пак си мисли, даскале, за народите, ама ето, нашият народ си е наш и от черно му е по-черно. Ванков сложи ръка на рамото му. Мършева, потреперваща, Нетърпелива ръка, усмихна му се с обич. Какво си мислиш, ти, братко мой кузмане? Как ли си ме разбрал? Ами, като говоря аз за другите народи, не мисля ли за своя поробен народ? Но такава е нашата обич. Като обичаме своя народ, ние не мразим чуждите народи. Не мразя аз и турския народ. Ами, даскале, отвърна кузман, те, турците, и между мих има добри люди. Има кузмане. Има. Сега Милош Ванков беше секретар на местния комитет, а Дебрища беше център на Железник. Той всичко вземаше при сърце и не му оставаше много време с работата му в училището, с секретарството му, с книгите, които постоянно четеше. Но идваше често при Бориса Глушев от жажда да апостолствува и от нужда на ума си да бъде непрестанно в напрежение Борис, го слушаше с любопитство и му изглеждаше чуден начинът, по който Банков гледаше на човека, нареда в живота. Банков гледаше някак от високо и далеко напред, а Борис се ровеше в себе си. Банков говореше за класата на бъдещето, за капитал и буржуазия, за държава и религия, за банки и фабрики, но Борис не можеше да проникне в дълбочината на тия големи проблеми на времето. Нямаше подготовка. По-ясен беше Банков, дори за Кузмана, когато изказваше презрението си към селския поп, към юдюри на сина на Ефенди, който управляваше целия железник, към съпрузите Ничови, които бяха в дебрища въплъщение на еснавщина, на буржуазен егоизъм и самодоволство към ханджията Анто Богев, който наистина беше тежък селски чурбаджия. В своята наивност Борис често спореше или пък се шегуваше с Банкова, който беше винаги много сериозен, много воодушевен и тревожен. Кузман обичаше двамата мъже с обичта и почита на прост човек, който съзнава стойността на науката и силата на просветения ум. Дошли бяха хубави дни за Борис Глаушев. Освободи се умът му от мрачни мисли. Избистри се душата на младия човек. Ружа беше по цял ден при него и чудно беше къде намираше той толкова думи да й говори за всяко нещо, върху което се спираше мисълта му, или погледът му за небето и за малкото камъче, търкунало се там долу на улицата, за далечните страни, които никога не бе виждал и той, и за малкото пръстенче на ръката й. В нейно присъствие той изпадаше в едно особено въодушевение и като споделяше с нея всяка своя мисъл, той искаше цял да се влее в нея, да я издигне към себе си, да я приближи до себе си. Ружа го слушаше и рядко ще промълви по няколко думи. Тя се учеше от него. Стремеше се цяла към него. За нея той беше много умен, много учен човек. Тя пиеше с жаден поглед светлината в очите му, милваше с ненаситен поглед бледото му лице, заглеждаше се дълго в чистите му бледи ръце, ослушваше се унесена в гласа му. Всичко беше хубаво в него и чисто. Но тя нищо не му казваше – не знаеше как да му го каже. Тя само го обичаше. А е по природа Ружа не беше склонна да изказва мислите си. Важните неща и сами се виждат и знаят. Така си мислеше Ружа, може би защото не умееше да говори с хубави думи или се боеше да изказва мислите си. Тя беше много хубава, с жива, топла, чиста хубост и това стигаше. Раната не се затваряше. Борис искаше да бъде здрав, а сякаш тайно и от себе си изпитваше радост, че раната му още не се затваряше. Тая рана бе го довела при ружа и ако оздравееше, трябваше да си върви. Но защо да си върви? Той няма да се раздели с ружа никога. Той ще се ожени за ружа. Ето и сега вървяха те заедно, макар само между тия стени наоколо, и бяха щастливи. Подкрепен от нея, подпрян на бастуна си, той се спираше отдалеко пред прозорците, за да не го види някой отвън и разглеждаше планината наоколо, цяла потънала вече в зеленина, виждаше се от тук и цялото село. Ружа му разправяше как се нарича всяко място по планината, чии бяха тия къщи долу, кои бяха людете, които се виждаха от прозореца да минават по улицата. Когато двете по-малки деца не бяха в къщи и нямаше друг някой да им пречи, те двамата тръгваха по целия горен кат. Имаше горе още една същота и неголяма стая с голи, бели стени и доста широк ходник. Работил бе цял живот Кузман Веленов и бе направил здрава светла къща за децата си. От към тая страна на къщата се виждаше дългата страна на казармата. По двора и се виждаха войници, които ходеха в безделие или се пощаха на слънце. Само това не може да търпи татко в новата ни къща казармата на среща. А тук е най-хубавото место в селото, високо е вижда се, цялото село. Руже като се освободи Македония, той аскер ще се махне от тук. И татко вели така. Това бяха разходките им и като чили им стигаше тоя малък свят между белите стени. Една сутрин закуската му донесе тетка Бисера. Тя беше дребна жена и на възраст с няколко години постара от брата си, с дълъг нос и тънки, стиснати устни. Очите й бяха възсиви и погледът им беше някак бавен тежък. Не изглеждаше много подвижна, но Борис по цял ден я чуваше да ходи из къщи и долу, по двора. Облечена беше с вехти, кърпени дрехи, с похабена зацапана везба по тях и кой знае дали не бяха останали от майка й или баба и селската руба не се къса, не се похабява бързо. Окасели бяха ръкавите й, Та ръцете изтърчаха напред голи, корави и васинкави, си спъкнали жили от непрестанна работа. Тя остави закуската на едно столче и сама седна на другото. Хъпни си и даскале, каза тя едва размърдала устни, а в очите й друга мисъл. И продължи. Да си поговориме ние с тебе. Да си поговорим, тетко Бисеро. Ти редко идваш тук. Тя помълча и сетне от еднаш каза. Ти, Даскале, подлага наша ружа. Аз съм и като майка. Виждаше се, че тия думи отдавна са тежали на езика й. Борис още не се бе докоснал до закуската. Той погледна внимателно жената, сякаш да се увери, че това беше наистина тетка бисера и силно поклати глава. Не, аз не съм подлагал ружа. Аз, Даскале, не съм слеп. Какво говориш ти? Не съм подлагал ружа, повтори Борис. Аз ще я взема, ще се оженя за нея. Тетка бисера нито се помръдна, но в очите й проблесна светлинка. И пак помълча някое време. Сет не каза. Как го мислиш ти това нещо? Градски човек си. Учител. Научих аз, че баща ти бил богат некогаш. Пък и сега бил пръв човек в преспа. И майка ти била от сой жена. Как го мислиш ти това? Наше руже си е селенка. Дали си го премислил харно? Борис никога не бе мислил за това. Как би живял с ружа, как би наредил живота си с нея. Но винаги му бе изглеждало просто и редно да се ожени за хубавата селска девойка. Нема какво да мисля. Тетко Бисеро. Аз ще се оженя за ружа. Тетка Бисера го гледаше и не вярваше на думите му. Виждаш ми се добър човек, рече тя колебливо. Ама ще видим. Голем грех е човек да си играе с чужда челят. Борис се приведе към нея от леглото си, поклати глава, очите му светеха издълбоко. Не, не, тетко бисеро. Аз ще се оженя за ружа. Скоро, скоро. Той пак се отдръпна и продължи, загледан пред себе си. Моят баща и моята майка мислят само за моето щастие. Такива люди са те. Тетка бисера стана по се малко погледна закуската на столчето. Хъпни си! И се отправи към вратата с малко приведен гръб, стръкнало на дире зацапано. На няколко места кърпено кожухче, макар времето да беше вече топло. Сега Борис от еднаш се сети, тъй само от подканата й, преди да си тръгне от гласа й, от цялата й външност, както я виждаше да си отива. Тетко Бисеро. Тя се спря и се извърна. Той продължи толкова време съм у вас, храните ме, аз пък не се и сещам. Ще пиша веднага на баща си да ми изпрати пари. Аз нямам нито един мангър у себе си. Тетката отпусна клепки скромно. Ти знаеш, даскале, ти знаеш. И добави с лукава усмивка. Ами ако се научи брат ми Кузман, той не дава дума да се рече. Борис се усмихна съучастнически. Ние пък нема да му казваме, нищо нема да му кажем. Харно, даскале. Ти знаеш. Лазар Глушев най-сетне научи къде лекуваше раната си Борис. Каза му Йоан Сърчар. Оговориха се двамата да отиде ние в дебрища да види сина си след толкова време. Ние се приготви на бързо за път, но Сърчарот взе да се колебае. Трябвало да кажат на Никола Нешев за това пътуване. Лазар прати чирака си да повика учителя в Дюкиана. Още като чу Нешев, какво бяха решили те двамата с Йоанна Сърчар – зачерви се и сърдито помръдна с въздебелите си устни, но премълча гневните думи, които дойдоха на езика му. Той каза тихо с потреперващ глас. Борис скоро ще оздравее и... Тия неща, господин Глоушев, не са редни. Знам, отвърна Лазар. И ако не ни позволите, моята жена няма да отида в това село. Но си рекох, тя е умна жена и нищо нема да сбърка. Пък и Борис лежи болен от тия люде, не е некаква голема комитетска тайна. Щом не може, учителю, с едно, че нищо не съм ти казал. Нешев седеше до него умислен и не отговори веднага. Червенината, помършавото му тясно лице, бързо изчезна. Той сви още по-строго дебелите си вежди и каза, без да погледне Лазара. Тя, иначе, би могла да свърши добра работа с това пътуване. Каква работа, учителю? Изви Лазар поглед към него. Нешев попипна с бързо, нервно движение татарските си мустаки и продължи, пак без да погледне Лазара. То се знае. Ако сте съгласни вие с нея, ако и тя е съгласна. Има и немалка опасност в тая работа. Това тя ще реши, но ти кажи да чуе какво би могла да свърши. Учителят се понамести на миндерчето до него, поприведе се към ухото му. Приготвили сме два товара за железник за тамошния район опинци за хората на Чендов, дрехи, тютюн, но има и шест пушки, патрони, не колко бомби. Така с нея ще мине по-лесно. Жена. Никой няма да обърне внимание. В случай на нужда ще каже, че пътува при дъщеря си, която е учителка на село. Сега се умълча Лазар. Той беше готов да попита, ами защо тък му с нея? Защо не ги изпращате с некои тамошни селени? Но Лазар нищо не попита, не би могъл да отхвърли задача, която му се възлага. То беше за ние, но все едно. Никола неше, сякаш прочете мислите му. Селените напоследък много често ги претърсват, каза той. Стига да ги срещнат за пти или аскер, или колджи. Но сви той вежди отново. Може да се намери и друг начин. Разбира се, ако сметаш, че. Не ни е за пръв път. Лазар отговори. Ще питам жена си, учителю. Тя ще реши. От нея се иска това нещо. Той не издаде с нищо голямата си тревога за ния. С скрита тревога заговори той с ния, като се прибра в къщи вечерта. Тя не го изненада с отговора си. Щом се иска тая работа от мене, аз няма да откажа. Днеска целият народ помага. Да е за мене, започна Лазар, нема и да помисля. Не, не, аз ще и да не ли така бехме решили? Нешев казва, че с тебе товарите ще минат по-лесно. Ние се опитваше да разпръсне тревогата, която се чувстваше във всяка негова дума, в омекналия му глас. Тя каза: Ще гледам да се справя добре. Ами ние детето сме си дали таза. Нас ли ще мислим? Барем ще го видя, милия. Най-важното в тая работа е човек да не губи смелост. Каквото и да се случи. Ех! И Бог да помага, рече ние. Те и двамата се пазеха да не покажат слабост най-напред помежду си, от голямата грижа, един за друг и за да се насърчават взаимно в изпитанието, което приемаха заедно. Ако се случеше беда с ния, тя нямаше да бъде по-лека и за Лазара. Те знаеха това и двамата. На другия ден, щом започна да се свечерява, ние и Лазар излязоха вън от града с понякаква дрежка на ръката полека-полека, както подобава на стари люде, на приятна разходка по пътя за железник в хубавата пролетна вечер. Като се поотдалечиха от града, те се отбиха малко от пътя и седнаха на един тревист бряг да си починат. На много места из полето наоколо се виждаха люде, тък му беше време за прекопаване на пролетните посеви. Слънцето вече залязваше от татък железник. Във въздуха се носеше дъх на млади, Напечени от слънцето треви, свежият, ободряващ дъх на мащерка. По пътя се зададоха вече привършили копачки, надалеко се чуваха гласовете им. Мина и босоного момченце, дигнало снопче трева, след него подрънкваше спиринчено звънче калешо агне. Скоро се занизаха по пътя и други работници, и преди още да се стъмни добре, полето наоколо опустя. Вече потъмно, от към града се дочу тропот на коне, Лазар и ние излязоха отново на пътя. Спряха там в тъмнината три натоварени коня. Мярнаха се край тях две сенки и се чу стихо гласът на Никола Нешев. На добър час. Помогнаха на ние да се качи на един от конете, подадоха и повода му. Лазар мълчаливо притисна ръката й. Тя се приведе към него. Не се изоставяй, докато се върна. Хайде, Боже, помагай. Чу се гласът на селянина, който трябваше да придружи ние до дебрища. Той подкара конете. Хайде, ди, ние се прекръсти. Трите коня затропотиха по пътя и скоро изчезнаха в тъмнината. Чуваше се още някое време, само тропотът на копитата им в нощната тишина. През целия път до дебрища нощните пътници не срещнаха жива душа. На няколко пъти дочуха само хлопотари някъде в страни от пътя нощуваха овчи стада или друг някакъв добитък. Ние трябваше много пъти да се бори с дрямката си, от страх да не би да падне от коня. Но тя не беше свикнала да язди и скоро болките в кръста и в нозете и вече не я оставяха да задреме. Час по час сърцето й потрепваше и от страх пред лоша среща. Пътниците наближиха дебрища преди зури. Двама дебрищани, работници на комитета, ги посрещнаха вън от селото. Те трябваше да се погрижат сега за опасния товар. Ние слезе от коня, като с откъснати нозе, и другарят я заведе чак до новата порта на Кузман Велянов. Когато влезе майка му в стаята, Борис още спеше. Дълбоки е сънят на щастливите млади люде. Ние седна безшумно на столчето до леглото му. Почна бе да се развиделява и тя виждаше ясно лицето на сина си. Хубаво беше гова лице в спокойния си здрав сън, а майчината обич е ненаситна. Ние не можеше да откъсне поглед от него след толкова страхове и тревоги, но не искаше да прекъсне съня му, майчински търпелива и в най-голямото си желание сега, да отвори той очите си, да чуе гласа му. До нея стоеше тетка Бисера и тихо се изкашля. Борис се раздвижи. Той позна майка си още като потрепнаха клепките му, и бързо протегна ръце към нея. Майчице, като го прегърна тя и нацелува, също както някога, в люлката му, той нежно я е поотстрани, без да я изпуща от ръцете си, и попита тетка бисера. Къде е Рожа? Тетка бисера бързо излезе и беше смешна, така забързана. Рожа влезе в стаята и се спря близо до вратата. Зад нея се показа и тетка бисера. Ния глушева дълго гледа девойката, погледна и сина си. Тя всичко разбра. Той каза, това е моята годеница, майко Ружа. И нетърпеливо додаде, погледния я, майко, още не беше мислила ние за женитбата му, много млад беше той. Но сега сърцето й затрепера. Ружа беше много хубава и тя в нищо не можеше да укори сина си. Ружа беше хубава. Това е най-важното за жената, но имаше и друго най-важно нещо за всяка жена – да има добро сърце. Това ние не можеше да знае за чуждата щерка. И каква е тя още, родена в това планинско село? Сърцето на майката трепереше, бори си и каза. Откъснах си, майко, едно зелено клонче от планината. Ние разглеждаше рубата на девойчето, която трепереше от чистота, погледна ръцете й, после пак дигна поглед да срещне очите й топла вълна премина през майчиното сърце. Тя отвърна на сина си. Нема да те накарам аз да го захвърлиш. Сине, щом си го откъснал еднаш. Тя стана, пристъпи към ружа, улови ръката й, а не сваляше очи от лицето й, сякаш да проникне до самото й сърце. Девойката се наведе и целу на ръката й. Ние глушева я погали с другата си ръка по лъскавите гладки коси. Не дойде тая година за Великден свещеникът в Рожден. Нямал време, служил по другите села. На Великден в църквата пея даме Скорнев. Той каза и Христос воскресе. Обещал свещеникът да дойде да служи в Рожден на Георгиовден. За Великденската вакансия учителката остана в селото, далеко и се виждаше градът, пък и наближаваше голямата вакансия. Велко и каза, ето свещеникът ще дойде на Георгиовден. Друг път, кой знае кога ще дойде. Нека ни венчая на Георги Овден. Дона отговори. Добре, веле. Нека ни венчае. Нямаше защо да се отлага и протака. Учителката преди това още бе решила да се омъжи за Велко. Като даде съгласието си за венчавката, както искаше Велко, тя изказа и едно свое желание. Трябва да получа благословията на баща си и майка си. Те нема да те дадат населенин като мене засмя се Велко. Аз трябва да ги почета. Ако пък ти кажеш да не отивам в града, няма да отида. Но радостта ми ще бъде пълна, ако се омъжа за тебе с благословията на тия, които са ме родили. Велко не можеше да се начуди, колко покорна беше тя пред него от тоя ден, когато те избягаха от турците през пропаста. Тя беше сто пъти по-умна от него и колко учена беше, а имаше само един отговор за него – Добре, Веле! И ако има да каже нещо да възрази, после ще го каже, после ще възрази, кротко, тихо. Това нейно послушание правеше още по-голяма неговата радост, че тя, такава жена, тъкмо Него избираше за свой мъж. Но и очудването му от нея, и гордостта му се сливаха в едно дълбоко, пламенно и чисто, на божно възхищение от нея. Изпитваше той и един постоянен страх да не биде да и се случи нещо, да не би някой зъл дух да завиди на щастието му. Такова дълбоко и силно беше вълнението, което предизвикваше тя в сърцето му. Иди до нея в града, щом искаш, но каза той. А по лицето му беше изписан всичкият му страх за нея. Но по-добре ще бъде те да дойдат тука у нас, с децата, да ни видят къщата. Татко ще отиде да ги кани и да ги доведе. Добре, Веле, отвърна тя и повтори. Добре. И тя така премисли, че ще бъде по-добре, по-згодно, пък и да дойдат да видят нейните близки. Поне майка и с някоя от децата, да ще живее тя от сега и може би и цял живот. Нямаше да й бъде лесно да отида и да каже на майка си, че ще се омъжи за Велко. Още по-малко би е разбрал и похвалял баща й. Тя се отделяше от тях, от семейството и ги лишаваше от своята помощ. А не можеше да им обясни, каква беше и как пламна в сърцето и тая страстна, ненаситна и всеотдайна в същото време привързаност към младия селянин. Тя и сама за себе си не би могла да я обясни. Това беше една жажда на душата й, жажда за милувките му, за погледа му, за гласа му, за силата на младото му тяло, за нещо прекрасно, което светлееше в сивите му зеници, за него и за всичко негово. И как можеше да обясни с думи тая жажда младата девойка, която обичаше за пръв път. Селянин прост селски момък, но Велко беше умен, схватлив, научи се да чете, да пише, обичаше телесната чистота и всичко чисто и хубаво. Какво друго би могла да каже за него? Да, Велко беше, както казваха старите люди, човек благословен. Който може, нека разбере как би изказала тя по-добре, по-ясно тая дълбока непрестанна радост на сърцето си. Даме Скорнев отиде в града три дни преди Георгиов ден. Нареди, ако стане нужда, да има коне и мулета за сватовете. Ходи по сарафите, брои и преброява смъка с мъка грошове и металици. Най-после купи за 200 гроша една мека жълтица. Дар за невестата от него, свекара и от свекървата. Купи и една шарена бъклица, напълни в механата с червено вино. И отиде право у родителите на учителката. За радост идвам. Започна той свенливо. Позавъртя се на столчето, което му бяха подали, и тук добави. Хайрлия да е, шивачът едва подигна очи да го погледне, а тетка не да го гледаше оплашена. Даме Скорнев подаде бъклицата на шивача и продължи. Повели свате, дойдох на сватба да теканя. Нашата учителка, тъй да е щерка ти и моя веле сега, на Георги Овден, ще се венчават. Повели свате у нас с делото си домочадие да се повеселиме за нашите деца. И тя те моли, Дона, щерка ти да дойдеш. Даме Скорнев се трудеше всичко да бъде според обичая, внимаваше за всяка своя дума. Шивачът отново го погледна, после изви очи към жена си, подигна рамена някак презрително и нищо не каза не се показа нищо и по лицето му. Наведе се пак и продължи работата си. Заговори Донината майка първо тя, като че ли не разбра приветливите думи на селянина. После от очите й потекоха сълзи и едва след това заговори през плач. Това ли дочаках да чуя от моята щерка? Учихме я е последната си парица, дадохме за нея. А тя тръгнала по мъж. Ами вие да не сте я подлагали нещо, може и магия да сте изторили, знам ли аз, Такова стамно девойче младо. Прелъгали сте ми девойчето. Не очакваше такава среща даме Скорнев. Въртеше очи, не знаеше какво да каже. Той преди бе си мислил, че не ще харесат сватовете него, селенина, но нали сега всичко бе свършено. Учителката сама всичко бе решила. Обади се и шивачът с глух глас, без да дигне очи от работата си. Немаха и родженска челят. Така е, Улови се за приказката му, кодаме. Така е. И аз имам щерка. Женската челят е чужда, отделя се от къщата ти. Ама, учителката, ето. Той бръкна бързо в пазвата си, като че ли едва сега се сети, извади шарена кърпа, развърза я и изсипа на постилката пред шивача четири лири. Ето, учителката ви праща тия пари. Спирко Крайчев погледна изпод вежди четирите златни монети и рече, Прибери ги с жено. Тетка не да взели ли Ех, дано потръгне сега. И Стрико, даме отново цял се засмя, развърза другия ъгъл на кърпата. А вижте, що съм и купил за Дона. Той показа на майката и на бащата даровната жълтица. Не се радваха те, виждаше се. Кани ги Стрико, даме още няколко пъти, мули ги на празно. Шивачът вече и не продума. Даме Скорнев се върна сам в рожден. Разплака се Дона, но не се разтъжи много. Почете тя родителите си, но те не й отвърнаха. Не можеше тя заради тях да се отдели от Велко. Нищо не можеше да я раздели от него. Така е с всяка жена, която обича. Венчаха се Дона и Велко на Георгиовден. Цялото село дойде да гледа и да се почуди. Дона разпусна учениците си. Свърши се тая учебна година. Децата тръгнаха овчарчета и козарчета, тръгнаха да помагат из гората, по нивите, по мраморните залежи. Остана си вкъщи и тя, учителката. Изусе, боса като свекърва си, тръгна подир нея да се учи на селска работа. Нямаше какво да учи, научила се бе и преди това да слага шума на козите, да ги натире на паша, да ги дуи. Научила се бе да меси хляб, да готви чурбица, да донесе вода от извора долу, край пътеката връзва и отвързва кучетата. Свекърва и беше още доста ячка, не й даваше много да работи, а и нямаше много работа за двете жени в бедния селски дом на Даме Скорнев. Двамата стари люде се радваха, че Дона изведнъж бе станала свой човек в къщата им. Не се гордееше, не се гносеше от нищо, не кършеше приказката ни на единия, ни на другия. А те знаеха, че тя беше получена и от попа залови се да чисти дона, цялата къща почисти. По всички ягли премести вещи, които от 10 години не бяха размествани. Вароса двете стаи, малката и голямата, изчисти и помете двора, плевнята, дърварника. Чисти цяла седмица, но се свърши изчистенето. Свекърът се мръщеше от безредието, мърмореше в мустаките си, че Дона всичко размести. Но сега рече, хубаво, Мирише на чисто и пресно. А Велко, още на втория ден след венчавката, се хвърли като хала в гората. Не казваше какво бе наумил, но работеше мъжки от тъмно до тъмно. А едните какви бяха сега, по Георгиов ден, дни година. Гората ехтеше и стенеше от неговата секира. Чуваха се удари на секири и по другите места из гората, но дето беше Велко. Клонаците се разплитаха, Небето се разтваряше като шатър между високите върхове на дървесата, отваряха се поляни между дънерите. Никой не бе го учил да щади гората и той сам от жалост отминаваше хубавите млади дървеса. Но гъста беше гората и нямаше край. Велко събаряше едно, след друго дървеса насичаше ги на цепеници, подреждаше ги на купчини, натрупаха се така товари дърва, готови за продаване. Нека позасъхнат, ще се продадат по-скъпо на есен. Да имаше тук една бички джийница. Но той мислеше и за това. Като събореше дънери и дебели клонаци, той ги мереше вече за гради и дъски. Ала никога до сега не бе скърцал трион в Рожденската гора и трябваше добре да се помисли за всичко. Сам не може да дърпа бичкия, ще помисли с кого да се сдружи. Започна да приготвя и огнище за въглища. Идваше да му помага и баща му, стар дървар и въглищар, но не можеше да го догони и се чудеше на силата му. Колкото и да се отдалечаваше в гората, вечер Велко се връщаше в къщи да нощува. Не можеше да стои дълго време далеко от Дона. Тя беше за него като вода и хляб, да я види, да чуе гласа и да срещне очите и с очи. Той и се боеше за нея, Боеше се да не би пак да довтаса някой ден селим бей в рожден. И докато тя се трудеше и помагаше на старите, вкъщи чистеше и пречистваше къщата. Велко избра хубаво и затулено място в гората, близо до един извор, направи там доста широка здрава колиба. Отмъкна в колибата черги и други някои домашни вещи от оскъдната им покъщнина, та се чудеха двете жени, защо му бяха в гората тия вещи толкова нужни и в къщи. Когато колибата беше напълно готова и изгодна за жилище, той каза на Дона, ще вървим да живееме сега, през лятото, в гората. Да не се връщам всеки ден в къщи, да не ти бъра страховете всеки ден. О, в гората, какво по-хубаво от това? Взеха няколко турби си ядене за цяла седмица. Взеха две млечни кози, взеха и едно от кучетата и отидоха да живеят в горската колиба. Беше и весело на Дона. И къде не би било весело стоя нейни юнак, от когото лъхаше здраве, сила и обич. Ставаха рано сутрин, едно с птичките. Велко пръв отваряше очи, а Дона продължаваше да спи, сложила глава на ръката му. Той я гледаше как бе притиснала младото си лице до неговото рамо и не се помръдваше, сдържаше дори дъха си за да не я събуди. Не можеше да се нагледа на това лице, порозовяло в съня, с ситни капчици под понежния мъх на горната устна, като утрин на роса по горските треви. Разглеждаше чертите й, сякаш за пръв път потрепващите й розови ноздри, линията на малкото и носле и по-нагоре гладкото чело и най-вече тия очи с затворени клепачи и сплетени гъсти мигли, скрили в сладкия сън чудния си блясък. Не можеше да се наслади на това лице, тъй живо, хубаво и в покоя на съня, легнало в мекото гнездо на буйните коси и по него полепнал златист прашец от първия загар тая пролет. Ето и ухото и колко беше хубаво сгушено, и то в косите и сален край, също зряла ягода в тревата. Изпод ухото надолу се проточваше опъната гъвкава жила, насочена на към пазвата й, дето, едва се подаваше младата заоблена облена град. Бавно и неосетно приближаваше той своето четинесто лице с протегнати твърди устни и често, когато усещаше вече топлината на нейното лице, като благоуханен топъл полъх, тя изеднъж отваряше за очи. Уловен й, с протегнати жадни устни, той бързо скриваше лицето си под нейната бяла мека гушка. Дона надаваше тих гърлен смях като гогутка, и как бързо минаваше времето. Кога бяха сини зори, а сега слънцето бе изкочило над вършините на близките дървеса и дяволито се усмихваше с цялото си огнено лице. Велко скачеше и с още по-голяма сила се нахвърляше на работата си. Дона трябваше да го търси из гората по звука на секирата му, за да му даде да закуси. Той искаше да спечели пари. Да можеше да остави дона би, заминал на Горбет, както повечето млади мъже от рожден. Но той не можеше да остави младата си жена. Той тук ще работи и ще спечели пари, макар и по-трудно, макар и за по-дълго време. Пари, без тях нищо не може да се направи. А Велко искаше да си направи най-напред една къща, нова, широка и хубава, като градските къщи, наредена също като градските къщи. В такава къща да живее Дона. Как ще живеят по-нататък двамата? Той непрестанно мислеше за това. Пари бяха нужни. Баща му имаше само две-три нивици в планината, колкото за черния хлебец на малкото семейство. Така не може повече, стига стая немотия. Велко ще развъди голямо стадо кози и овце, ще направи някъде в планината бачило. Или ще направи долу, край реката воденица, с два камъка или може да разработи някой голям мраморен залеж. Във всяка негова мисъл беше тя, Дона. Мечтаеше за хубава къща, а новата къща беше въплъщение на мислите му за Дона. Да живее тя в нея щастлива, доволна. И по-нататък. Дона да бъде хубаво пременена. В най-хубави градски дрехи, да яде бял хляб и всеки ден топла манджа, да има една хубава кола с и с едно силно конче, да отива всеки петък в града при своите. Велко не споделяше своите планове с Дона. По-добре е да свършиш нещо, преди да се похвалиш. Но какво може да се скрие от любима жена, от жена, с която спиш? Какъв си? Цел си солен от пот. Много работиш. Той се усмихна хитро. Но Дона долавя, че крие нещо и вече не го оставя. Кажи, защо работиш толкова много? Какво си намислил? Всеки ден същото, кажи, що, какво? Пък и нали трябваше да си поприказват, когато сядаха да обядват или да вечерят, когато отиваше тя там, където работеше той, и сядаше на някой ден. И той не изтрая. Къща искам да направя. Човешкият език, докато го развържеш еднаш. Велко продължи сам по-нататък. Хубава къща с тристай и чердак. Има една в града, Виждал съм я, като не я искам. С по четири прозореца. Да се вижда на всички страни. Ще изпишеме стените избои. Ще я наредим с килим, с миндери, с панго. Цело лето ще сека дърва, ще горя въглища. И цела есен, а през зимата ще продавам. Тая година, така и до година, така. И по другата година, ако трябва, но пак малко ще бъде. Ще събера дружина, ще бичим дъски, гради. По-нататък ще купя още неколко коне и мулета. Ден след ден той разказа всичко на Дона. И за воденицата долу, край реката, и за бачилото, за козите и овцете за мраморния залеж. Разказвайки, той се увличаше и говореше за неща, за които още не беше и мислил, разширяваше плановете си. Колкото и да бяха смели мислите му, Дона му вярваше. Той беше силен, неуморим човек с упорита воля. Тя виждаше, че с всеки удар на секирата си, той вече превръщаше смелите си думи в дело. Купчините дърва растяха непрекъснато, много дънери вече лежаха в тревата. Възпираше го само старият Скорнев, като идваше да му помага. Ами ти що бре? Стига де! Да не мислиш да изсечеш цялата гора. Кому ще продаваш толкова дърва, толкова въглища? Може и в битоля да карам, отвръщаше на късо велко. А в битоле? Какво си се засилил? Колко ни трябва нам, за да преживейме, като продадеме, да речем, стотина товара дърва и въглища? Стига ни. Ето и нивиците козите. Аха, стига ни. Да се тъй ще живееме ние со черен хлеб и сол и бистра водица. Ами как иначе? И старият Скорнев сам си отговаряше. Както винаги сме живеели. Ти що искаш? Какво си се развъртел с осекирата? Цялата гора ще се бориш. Понякога идваха да го погледат и някои от съселените му, от другарите му връзници, които също работеха в гората. Ще дойдат да си починат, да си поприказват. Ех, за всичко има време. Ала не сядаше велко да почива, не сядаше на сладки приказки. Нямаше той много време. И те, съседите му, все едно и също. Ами ти какво? Много нещо си насекал. Стига. Само Дона го насърчаваше. Драго и беше да го гледа такъв работлив, силен, как събаряше цели дънери, гората трепереше от него. И тя според своята женска природа. Жената се радва, когато мъжът се запретне да гради дом, радва се и помага. Ако не може с ръце, помага с думи. И людете са като птиците, които с човката си пренасят сламчици за своето гнездо на Дона беше гражданка, тя знаеше по-добре как да се нареди и украси една нова къща. Тя китеше техния бъдещ дом, разхубавяваше го и сама се увличаше. Увличаше и мъжа си във все по-смели мечти. Завеси, шарени с големи трендафили, зелени листа и други цветя. Със същия плат ще постелям миндера край прозорците и ще направим дълги възглавници край стените. В другата стая завесите ще бъдат бели колосани. Също и миндерът и възглавниците. Стените ще изпишем с бои. Третата стая На Чердака. Млада беше тя, живяла бе все в бедност и би искала да има хубав свой дом. И Велко въртеше секирата от тъмно до тъмно. Дона се опита да му помага и с ръце. Весело му беше да я гледа, докато си затисна тя един пръст, та цял по синя и се надо. Той вече не й даде да се докосне до дърво. Не е работа за тебе. Остана тя да се грижи за козите, за кучето, да сготви ядене, да замеси хляб, да донесе вода от извора, да закърпи ризата му. Ако й остава време, нека идва при него да седи там, наблизо и да му говори. Може и да мълчи, ако не й се говори, но да бъде там и когато дигне той очи от секирата си да срещне нейните очи, пълни с обич и надежда. В неделя Велко не работеше. Още рано сутрин отиваха и двамата на извора. Близо беше до колибата им, в една плитка зелена до очинка. Зеленееше се и водата и на дъното през бистрата вода непрестанно се надигаха клобурци от златист пясък. Оттам извираше водата и наоколо бяха все буки, та беше много студена. Тук Велко бе направил малко огнище. Запалваха огън, топляха вода, сетне дона слагаше да ври яденето. Тогава Велко изваждаше своя грамаден, широки тъп браснач, изваждаше едно мъничко огледалце и започваше борба с брадата си, Расла като буйна гора от предишната неделя. О, по-лесно се справяше той с истинската гора, с по-малко пот и с по-малко кърви събаряше сто годишни буки въртеше твърда челюст ту на една, ту на друга страна, издуваше бузи, подпираше ги с език, пулеше очи като караконжо в огледалцето, а през цялото време току стенкаше и охкаше престорено. След дълго, дълго време той показваше на жена си едната си буза, вече доста добре обръсната и резната на две-три места. Той гледаше младата си невеста с мъченически очи и питаше с отпаднал глас. Не може ли до нея? другата половина, другата неделя, Дона се кикотеше и едва успяваше да му рече. Не може. Уф, въздъхваше велко, сякаш от дъното на сърцето си. И започваше отново с грамадния бръснач. Така докато кажи речи и яденето се сваряваше на огнището. Сетне велко пристъпваше да се мие на извора. Връщаше се бодър и свеж, засмян до уши. Лицето му, макар и нашарено от браснача, сияеше от младост и здраве, косите му лъщяха на слънцето, още мокри от студената баня. В това време Дона нареждаше трапезата направо на тревата. Погаче от по-чисто брашно чорбица от боб или от коприва или от киселец в една паница и за двамата. Млекце от техните кози. Като започнаха да зреят ягодите, Дона украсяваше с тях трапезата. По цяла купчина върху. Постелката от свежи букови листа. Някъде наблизо бяха и козите. Насреща седеше мърчо, кучето протегнало предните си лапи, дигнало високо глава и уши и не много търпеливо чакаше своя дял от обеда. Когато всичко биваше готово, Дона казваше «Повели, домакине, да ми си жива и здрава, домакинки!» Благославяше Велко, дигнал вече дървената лъжица. Така прекараха двамата млади горски люде до към средата на лятото. Една скрита, мъчителна мисъл през цялото време глождаше сърцето на Велко, макар той да я заглушаваше в доволството си от работата и в своята любовна радост. Скоро след като бяха дошли с Дона да живеят в гората, дойде един ден, баща му ги каза. Бегът пак се закамвал. Ще дойда, казал, в рожден и всички ще ви оправя. Гората чувам, сечете, а не плащате. Селените всеки ден очакваха да дойде беят в Очакваше го и Велко. Той се боеше от една нова среща с Турчина. Не толкова заради Дона. Тя беше вече негова жена и той можеше открито да я защищава. Не би се решил лесно беят сега да посегне върху Дона. Пък и можеше да се скрие тя в къщи или в гората в случай на нужда. Велко се боеше повече за работата си. Турчинат ще му попречи. Решено беше и наредено да не се плаща нищо на бея за гората нямаше да плаща нищо и велко, както всички рожденци, а беят нямаше да се примири с това. Ще пречи и може би повече на него, на велко, отколкото на другите. Изплъзна се еднаш от ръцете на Турчина и нямаше да го изпусне той лесно втори път. Беят можеше да разпилее насечените дърва, да ги продаде някому като свои или да ги откара в града. Ще му излезе ли насреща с пушката си Велко? Дано да не идва проклетият Турчин. Като се върна Дона от града след Божик, донесе в рожден една забранена книга, потигото, и няколко ботеви и чинтолови стихотворения, преписани на ръка. Четоха ги и препрочитаха през зимата Дона и Велко, а Дона чете стихотворенията и базовия роман на някой от по-големите си ученици, тайно, след занятията в училището. Опасно беше да се четат такива книги и песни в Турско. Четяха и препрочитаха Дона и велко опасната книга и бунтовните песни и тук, в гората през дългите неделни дни. Велко все по-ясно разбираше разказа на Вазов и някои страници знаеше вече на изуст, живи бяха пред очите му и Бойчо Огнянов, и Боримечката, и Рада, и Колчо Слепецът, и Емексис Пехливан. Като слушаше тоя разказ и го помнеше, и го повтаряше в ума си, той все по-ясно разбираше собствения си – живот. В книгата се разказваше за люде като него, като Дона, като войводата Чендов, като Наумов и като всички врождени там, в града, и навред в турската царщина, дето живееше поробен народ. А Миселим Бей не беше ли като пехливана? Навсякъде македонският народ страдаше от такива насилници по-ясно разбираше сега Велко и всяка дума на секретаря на околийската чета на умов за робство и свобода за народ и борба. В съзнанието му бе заседнал парещ, като жив въглен един израз от ботевите песни. В таз робска земя. Тия няколко думи бяха оживели в него, събрали бяха своите звуци, в своя смисъл неговите собствени мисли за родната земя, за живота и мъките на людете, които живееха и се трудеха над нея, които бяха нейни истински стопани. В тази робска земя, тия няколко думи за него съдържаха много повече от техния смисъл и понякога звучаха в душата му тихо, тъжно като сподавен плач, а понякога гърмяха и трещяха като буря. Сега, когато беят застрашаваше да похити най-хубавите му мечти и труда му, към всичките му радости и правото му на живот, тия тъжни и страшни думи бучаха непрестанно в душата му. Той се гневеше, но и се боеше от голямото зло, което можеше да го сполети и търсеше опора от Дона. Еднаш я е попита, какво ще правим, ако дойде беят. Нема да се показваме пред очите му, ще постои той ден-два и ще си отиде. А другото, както за всички, така и за нас, ами ако ни търси, ако види колко дърва съм насекал, тя като че ли беше по-храбра от него». Защо ще ни търси? Нека види и дървата. Нищо не може да ни направи. Каквото ще бъде за цело село, това и за нас. Велко замълча. Думите на Дона го успокояваха до някъде, но все пак бяха само думи. Пушката беше по-друго нещо. Той бе скрил своята мартинка в шумата, от която бе направен покривът на колибата. Изеднаш той рече, «Ще го убия, как тъй ще го убиеш?» Отвори широко очи Дона. Защо ще го убиваш ти? Ами после, ще го причакам некъде по пътя на посия, опорстваше Велко. Един куршум право в него и толкова. Ще дойдат после други турци, ще дойдат за пти. За тебе няма да има живот в село. Щом целото село излиза насреща, какво сега само ти? Той си спомни пак думите на Наумов. Ще требим враговете народни, но със смърта на тоя, на оня злото няма да се свърши. Трябва да се дигне целият народ срещу турската тирания. Всички, всички. Голямо е злото за цял народ. Ама и камък по камък се гради цяла стена. Непрестанната мисъл за бея беше като мрачна, отровна сянка над всички други мисли на Велко. Но болката си е болка, мъката си е мъка, грижата си е грижа. А всичко друго трябва да върви по своя си ред. Срещу всяка болка и мъка и грижа има един лек търпение. И върви, върви нататък, блъскай. И се надявай, на по-добро. Велко не спираше работата си. Една неделя те обядваха по-рано, и веднага след обеда велко тръгна за селото. Дона остана сама в гората, с кучето и с Тя не го разпита къде ще ходи. Остави го сам да заговори. Върна се Велко чак при вечер и сам започна. Ще дойдат другата неделя тука Мирче Лажански и Козу Никлев. Рекох им да бичиме дъски. Ще дойдат да видят, що може. Ще ни трябва още един човек, барем може и по-стар. Да делка трупите. Може татко, ако иска. По нивите за сега работата век е намалява. Добре, Велко. Опитай. Харни люде ли са тия Мирче и Кузо? Сговорни ли са, щом обща работа ще работите. Е, люде като люде. Ами и те искат да изкарат по някой грош. През цялата следваща седмица той подбираше все такива дървета. Добри за гради, за дъски. Да напълни очите на бъдещите си съдружници да се полакомят. Дойде другата неделя, дойдоха Мирче и Кузо. Люде като люде. Селени. С тъмно кафяви дрехи от домашен шаек, с бели ризи и червени пояси, с плитки калпачета. Мирче беше около 22-3 годишен, като велко, черноок, с отворен, зорък поглед. От близо една година той беше вдовец, имаше едно едващо проходило детенце и никакъв друг близък човек в селото. Живееше сам и сам се грижеше за детето си, тъй заради детето, види се, не беше отишъл на горбет беше чисто облечен, сдържан, доста бавен дори и в приказката си. Той за пръв път виждаше Дона отблизо. Беше вдовец и не биваше да се заглежда в жените, но като видя Дона, очите му останаха в нея. Той сам схвана неприличното си държане, изчерви се цял и вече не погледна младата жена. Другите двама мъже не забелязаха погледа му, забеляза го само Дона. А Козониклев беше съвсем друг човек по-стар с десетина години, дребен, с остро, мишо лице и цял пъргав и бърз като мишка. Седнаха те тримата мъже пред колибата и пръв заговори велко. Но той бе им говорил вече и нямаше много нещо да добави. Кузов се мърдаше на мястото си, ту ще се почеше, ту ще посегне да откъсне тревичка. Едвам дочака да каже Велко няколко думи и започна да ги грабва от устата му. Ако искате, каза Велко. Насечете и вие трупи, колкото аз съм насекал, всеки по толкова, та да върви по равен дел насеки. Ако не, ще започнем с моите, пък ще пресметнем кому, по колко се пада. Татко ще ги дела, нема защо да търсим. Друг човек вземо приказката Кузо. Друг човек довърши сам приказката си Велко и продължи. Бичкията ще купиме орташки и всичко, що е нужно. Орташки, орташки, подхвана пак приказката му кузо. Нели заедно ще работим и общо? Идете вие двамата в града, купете една бичкия, неколко здрави въжета и върви, продължи Велко. Аз не мога да ида сега там. Ами ако няма такава голема бичкия в града, ами ако няма, повтори Кузо. Ще трябва тогава някой от нас да иде в битоля, отговори сам на въпроса си Велко. Така, така, заклати бързо глава, Кузо. В битоля, в битоля, Мирче Лажански мълчеше и слушаше внимателно. После те и тримата станаха да разгледат какви трупи бе натъркалял Велко. Те се виждаха наоколо, а Кузо тичеше от един отсечен дънер до друг, сякаш да ги подушва и бързаше да се изкаже. Уха! Ти много нещо си насекал, Веле! Тука ние има да работим цело лето. Ето, ето и тука други. Най-сетне заговори и Мирче, разумно и предпазливо. Има доста трупи тука. Ще започнем с них. Да опитаме най-напред как ще върви. Ще избичим десетина товара и ще ги откараме в града. Ако върви добре, ще продължим. Тъй казвам аз. Тъй, тъй, втурна се бързо и кузо. Тъй е най-добре. Да опитаме. Върнаха се при колибата, седнаха да обядват. Приседна там, на едно коляно на тревата, и Дона. През време на обеда говориха за други неща и най-вече говореше Кузо. Като се наобядваха и пиха по една студена изворна вода, Мирче Лажански попита. Какъв дел ще искаш ти, Веле, докато бичим твоите трупи? Какъв ли дел да искам? Попита на свой си ред Велко, макар отговорът му да беше отдавна готов. Той продължи, докато бичим. Моите трупи, вие двамата един дел, аз сам един дел по наполовина. Като свършим с моите трупи, ще сечем и тримата. Тогава ще делим на три, по-равно. Харно ли е така? Помълчаха и двамата съдружници, дори и Кузо позабави отговора си. Да не би да избързат и да направят грешка, или Велко да помисли, че тъси се излъгал и те бързат да го вържат с думата му. Най-сетне Мирче каза «Харно? Така да бъде. Така да бъде?» Хайрлия да е, побърза сякаш да го изпревари Кузо. Пак замълчаха и тогава за пръв път се намеси в разговора им Дона. Ами татко, продума тя тихо, с наведени очи и повече към мъжа си. Него да подсети. Аха, да, отвърна живо Велко. Щехме да забравим стария. Да, да, заповтаря след него Кузо. Е, кажи Велко, отсече Мирче. Той, татко, ще бъде на гюнделък 86 на наша обща сметка. Вие ще кажете какво ще му плащаме на ден, мене ми е баща. Пак замълчаха другите двама маселени и повече от благоприличие. Нека бъде по 3 гроша на ден, рече Мирче. Какво ще кажеш, Велко, стигат ли 3 гроша? Стигат. Е, хайде сега, седете си со здраве. Стана Мирче, веднага след него скочи и кузо. Мирче продължи. До петък сме в града за бичкия. Ако вземем бичкия в понеделник, дай Боже, здраве, можем да започнем. Велко сега се нахвърли да събарят дънери с още по-голяма сила. Нека бъдат повече. Почна да дяла и стрикло да ме. Гледа той сина си, ослушва се фударите на секирата му и като ги извика Дона да обядват, там, пред колибата, старият му рече, както си започнал. Много си лаком, сине. Велко го погледна чуден, с огорчение и едва промълви. Не, не. Сетне от еднаш блъс на длани в широките си разголени гърди и викна. Сила имам тука, не и тя от лакомия, не е от лакомия. Татко, не, не. Искам аз друг живот да си наредя, нов, по-хубав живот. Е, хайде, хайде, не се сърди. Младите са такива. Велко махна. 86 гюнделък, надница. Мълчаливо с ръка. Няма да ме разбереш ти, старче. И се усмихна. Защо пък да се сърди? Следващата неделя, рано още, Мирче и Кузо донесоха бичкията. Изохка тя звънливо и легна в тревата. Лъскава змия с широк синкаво-сребрист гръб с равни триъгълни зъби. До нея Кузо изсипа цяла купчина въжета и конопени върви. Наслагаха там и гладко рендосаните дървета, от които трябваше да се направи рамка за бичкията. Кои ще я скове? Попита Велко. Мирче отвърна веднага кузо. Не ли разбира от дърводелство? Неделя беше и оставиха всичко за другия ден. Велко скри бичкията в колибата, да не ръждя се от росата вън. На другата сутрин Мирче и Кузо дойдоха пак с секири и тесли, с шарени турби с хляб. Прекръстиха се тримата мъже мълчаливо и започнаха работа. Малко по-късно дойде и стрико даме. Докато Мирче ковеше рамката на бичкията, Велко и Кузо търкаляха с дървени лостове към една поляна, съборените наоколо трупи. Там решиха да построят на първо време скелето за бичене. Подмушваха един до друг лостовете под Данера и Кузо надаваше вик. Хайде е хоп! Птичките по околните дървеса млъкнаха от виковете му. Хайде пак! Хоп! Хайде, хоп! Дънерът към неговата страна изоставаше и той трябваше да мушка и дига по два пъти своя лост. В същото време на поляната се чуваше секирата на стрико даме. Клин клиншит! Клиншит! Когато Велко и Кузо дотъркаляха на поляната около десетина трупи, там вече лежаха няколко със смъкната кора, одялани, с по четири доста гладки страни, жълтеникаво бели, влажни. Клум Пееше глухо и неуморно секирата на Чичко Даме. Наслага велко върху един ниско отсечен дънер букови въглища и започна да ги кълца на прах с един обал камък. А Кузо отиде към колибата, взе една дълга конопена връв, на мокрия в извора и я донесе при дънера. Когато въглищата бяха добре скълцани, Велко оваля в тях влажната връв. Сетнете и тримата с трико, даме започнаха да бележат издяланите трупи. Кузо и Велко приклякваха на двата края и опъваха на чернената връв, а Стрико даме следеше надвесен над отдяланата страна на трупа. Кузо малко влево, още мълце, тъй. Дръжте сега здраво. Таме хващаше връвта, с три пръста опъваше я нагоре. Шляп, плясваше отпуснатата връв върху бялналата се страна на трупа вече завехнала на слънцето. Велко и Кузо подигаха вравта и върху обеления гръб на трупа оставаше права черна следа. После пак Велко малко вдесно. Кузо още малце влево. Дръжте здраво. Шляп. Нова черна следа се опъваше успоредно с първата. Велко се загледа. Не са ли широки? Не, не, поклати главачичко даме. Това са талпи, Трупът е доста широк и дълъг. Хубави талпи ще излезат. Хайде, дръжте! До към обед всичко беше готово и веднага след обед сложиха и вързаха първия труп за бичене. Хайде, Боже, помагай! Подвикна Стрико да ме. Бичкията мръдна и заби триъгълните си заби в трупа. Горе на трупа се бе разкрачил велко, а долу дърпаха мирче и кузо. Хърдзън, хърдзън! Раздвижи се равномерно нагоре-надолу бичкията за хърка, впила остри зъби в мекото дърво и сипаха се струйки бели трици в тревата. Едновременно с това се чуваше мек металически звън, при всеки размах тих и ясен. Широката стоманена лента прорязваше все по-дълбоко трупа, късито леко потреперваше, дигнал нагоре тъпа муцуна. Хърдзън, сетна изтеглиха бичкията и задърпаха последващата черта. Когато разрязаха трупа по всички черти, велко скочи долу. Развързаха дървото и го обърнаха от към другия край. Хопа! Скочи пак върху него велко и се улови за бичкията, която му подадоха отдолу. И пак, хрдзън, хрдзън. Над зелената гора се разляли монено жълта светлина. Небето се избистри бледо зеленикаво и се извиши нагоре, стъклено прозрачно. Как бързо мина този ден. А в гората между дървесата и по-бързо се стъмва. И все пак Велко рече: Хайде, има време за още едно дърво. Нямаше ли умора за този човек? В страни на тревата лежаха купчини дъски, гладки и бели. Над всички горски миризми надвиваше влажният мириз на прясно дърво. Велко стоеше горе, разкрачен и гледаше другарите си усмихнат. Кузо го погледна с бялото на очите си. Обърса с ръка в челото си и рече за дъхан: Не мога повеки. Ти какво? Така те работиха цяла неделя. Започнаха и втората неделя. Велко увличаше всички в работата и със силата си, но още повече с веселата, с радостната лекота, с която вършеше всичко. Мирчела Жански идваше пръв сутрин и вечер не бързаше да си отиде. Детето си оставяше у едни съседи с техните деца. Работеше на уморно, мълчалив и съсредоточен. В началото на втората неделя тримата съдружници заговориха да откарат следващия петък в града първите четири или пет товара дъски. Да Време беше да се види дали не бяха зало до усилията им. Ала точно на другия ден след тоя им разговор, в отново дофта със Селим Бей. Тоя път Беят влезе в селото с още по-голяма тайфа, може да имаше около него 15 души катили и всички бяха на коне, подпрели на колената си дълги мартинки. Водеше ги сам тъси Селимбей на Сифат. Като излязоха горе, на три буки, и се виждаха вече селските къщи, беят дигна пушката си и гръмна, без да спира коня. Загърмяха след това и други 15 на пушки, една през друга, и дълго ехтяха гърмежи над долината. Ехото ги подемаше и ги повтаряше по два и три пъти. Лавнаха кучетата, закрякаха оплашени кокошки, а дещо се мяркаше човек, веднага се скри, изчезна. А от много прозорчета и притворени врати и зад плетища и ягли на каменните къщи, очи, пълни със страх и гняв, зорко следяха движението на неканените гости. В същото време, когато агите слизаха в долината, проточени в дълга редица по двама, по трима, Селският воевода изпрати в три посоки куриери да търсят околийската чета. Селим бей отмина с ата си пътеката, която се отклоняваше на към двора на добра Лозанова. Много очи забелязаха това, забеляза го и добра, която също се криеше в къщи и чакаше бея да заблъска вратата и с приклада на пушката си, за да му отвори. Да не кажат людете, че тя тък му него чака и бърза да го посрещне но беят нито обърна глава да погледне към двора Тогава тя, като да е шибна към шик, втурна се навън и преди да се изнижат конниците през долината, изникна с носията си, като шарен от свете на плета над пътя. Не се обърна беят да я види, не искаше да я вижда тоя път. През сърцето на пренебрегнатата жена преминаваше ту огън, ту и гняв, и ревност, и люта злоба, на къде се бе запътил Турчинът. Но тя знаеше, преди да се запита, тя вече виждаше. Селим Бей подкара коня си по стръмната пътека към високата каменна площадка, където бяха църквата, училището и дворът на даме Скорнев. Лицето на добра се изкриви от зла усмивка, тя едва спря надигналия се в гърдите и вик. Отровата на гнева и ревността в сърцето й се размъти кипна в грозна, нечовешка радост. Излизай, излизай до не, да посрещнеш госта си. Сега ти едва ли ще му се изплъзнеш, ще те сложи той сега на скута си. Ти и светице, може да си в гората, но той и в гората ще те намери. Тя цяла трепереше. Разтърсваше я злорадство, злобната радост на опозорената, паднала жена. Редицата конници бързо излязоха нагоре по стръмната камениста пътека. Мяркаха се през раздърпания плето от клонаци и храсти, които растяха по пукнатините на скалите нататък. И оттам, от високата пътека, не се обърна беят, поне да погледне към къщата й. Проклет да е мръсният турчин. Гневът и злорадството й бързо изчезнаха. В сърцето й се разтвори студена празнина. Добра наведе глава, рамената й се отпуснаха, очите й плувнаха в сълзи, що ми е сторила учителката. Тя се обърна и бързо се прибра в къщи. Блъсна вратата и здраво я залости. Няма да прекрачи вече той, мръсният, прагай. Тя притисна гръб към вратата, сякаш да я затвори още по-здраво, отпусна ръце. Едри сълзи се търкаляха по лицето й. Сълзи на разкаяние на скръп и съжаление към себе си. Чуха се отново изстрели, далечни, сякаш високо някъде в небето. Добра стисна с две ръце главата си. Какво става там? Какво става там горе? Смили се, Богородице, майчици. Но беят вече водеше дружината си надолу по пътеката. Той се бе запътил към двора на даме Скорнев и едва ли не с коня си искаше да влезе в ниската къща, но завари там само стрина ордена. Къде е мъщи, Скорне? Мури. Нема го, ага. По работа. Къде е син ти, Мури? Нема го ага по работа. Ами, ами къде е дъскалицата, да мори? Ами ага, дъскалицата да си е в града. Сега нема училище, децата са разпуснати. Още преди два месеца. Лъжеш, стара кучко. Снаха ти станала, а? На въже ще видиш сина си, така да знаеш кучко. Те пак избегали. Той така дръпна юздата, че атът му скочи на задните си нозе оплашен, и помете каменистия двор с дългата си опашка. Ек на изстрел от пушката на Бея се проточи бял чат. Ао Боже, писна старата жена оплашена и побягна в къщи. Запукаха пушки из целия двор. Стреляха катилите на Бея по него в пример. Като зли кучета лаяха мартинките, но млъкнаха скоро и се, понесе тропот надолу по каменистата пътека. Беят поведе назад дружината си гневен, с бледо зло лице, добра чу отдалеко още конския тропот. И пак сърцето й се обърна. Забрави тя гняв и ревност. Всесилният тъга идеше пак при нея. Една е добра в рожден. Нахълтаха конниците в двора й, а тя забравила и страх, и срам от людете. Отворила вратата, стои на прага с ръце на кръста и едва-едва полюлява бедра. Какво бей, върнаха те оттам. Не те щат. Гласът ти пее с всички звуци на женската нежност и привлекателност. Беят бързо я поглежда и скача от коня си. Тя продължава, и в гласа, и сега звучи присмех. Подминаме а. И пак идеш да се потриеш на моя прак. Ела ела, добре дошъл. Ще те напия с горски билки, да ти поистине кръвта. Беят като че ли не я слушаше. Разпредели людете си по околните дворове да бъдат наблизо, да го пазят. Сетне като че ли едва сега забеляза домакинята и се запъти към нея, а тя не се помръдна от вратата. Като застана близо до нея, лицето му започна бързо да придобива естествения си цвят. Стори ми път, викна той сърдито, но острият блясък в очите му се стопи и се разля. Побръснатия му врат, отдолу нагоре, пълзеше гъста червенина. Той посегна с две ръце към добра, но тя ловко се отдръпна навътре с ситен, прикамващ смях. Турчинът се втурна след нея. Като чу първите изстрели тук, в гората, те се чуха глухо, сякаш си изсипаха едри дъждовни капки по листата. Велко, застанал горе на трупа, които бичиха, задържа бичкията. Двамата му другари отдолу хъкнаха в един глас, тихо звън на гъвкавата стомана. «Това е беят», каза Велко. И отново дръпна бичкията, размаха ръце, потокът от бели трици отново потече като бяла пяна от острите триъгълни зъби. Работата продължи със същото усърдие. Само по разгорещеното лице на Велко червенината започна бавно да избелява. Беят, ако ще, да бъде, и бейцата, мърмореше кузо, като поемаше издълбоко въздух през всяка дума. Малко по-късно се чуха нови изстрели. По-близо и по-ясно. Той път Велко не спря бичкията, като че ли бе очаквал вторите изстрели, и каза, размахвайки равномерно ръце: Да свършим това, още малко остава, пък стига за днеска. Имаше още доста време за работа, но Велковите другари също мислеха за Турчина. Не биха желали да ги завари той в гората. Щом свършиха, Велко скочи долу, развързаха избичените дъски и ги наслагаха. Там, Велко изглеждаше спокоен, само лицето му някак се изопна и втвърди. Той преди това бе премислил много пъти какво ще прави, когато дойде беят и сега за нищо не се колебаеше. Кузо, рече той, ние ще поприберем тука, а ти прескочи да видиш, що става по село, къде ли е отишъл тоя мръсник и ела да ми кажеш. Ама не се бави много. До не, обърна се той към жена си, която току-що бе запалила огън в огнището край извора. Загаси огъня. Нема да ти трябва тая вечер. А ти, татко, върви си вкъщи. Вземи и мърча, да не милай тука. Стрико даме го погледна с тревожен поглед, но нищо не каза и нямаше какво да каже. Турчинът бе дошъл и велко се разпореждаше, за да не пострада някак си от насилника. Доно угаси огъня, Мирче мълчаливо изпълняваше това, което му нареждаше Велко. Стрико даме прибра турбата си, секирата и теслата под мами мърча и скоро се скри между дървесата. Докато Кузо отиде и се върна, Велко и Мирче поразчистиха около колибата и по поляната, дето беше бичкията. Пренесоха и изпокриха из храсталаците наоколо доста от избичените дъски и гради, търкулнаха подолчинки и трапове, и някои от трупите скриха и бичкията. Да не бие в очи, че тук се върши някаква голяма работа. Бичел е някой си? Е, не е много нещо. Кузо се върна. Беят е довлякал, може би, 20 души. И пак е тамо добра. От комина е и ей такива вълма чат. Овен му пече или кои я знай. А, Велко, най-напред у вас ходил, ама се върнал. Дебелите вежди на Велко се сключиха, гласът му понадебеля. Хайде сега се оздравяй, Мирче, и ти, Кузо. Аз ще ви пратя хабер, кога да дойдете. Докато е беят тука, няма да работим. Кузо и Мирче не чакаха повторно да ги подканва от си. Велко и Дона останаха сами в гората. Да беше изпратил и кузите в къщи, каза Дона, и тя обладана от същите мисли и грижи, като Велко, не отвърна той. Тука нема кой да ги закачаних. Но виж, Мърчо не знай да мълчи. Поприбраха едно друго и в колибата, да не се познава, че тук живеят люде постоянно. Тогава Велко извади пушката си от скривалището й. Прегледа я, макар да нямаше защо да я преглежда. Фред беше тя, пълна и лъщеше от чистота. Той продължаваше да я гледа, отвори я и я затвори. Но повече от обич към оръжието, от дружеска обич, като да беше тя живо същество. И тъй, като на себе си, каза: Ти донее там в другата колиба, ако стане нужда. Аз ще пообиколя и ще ти обадя, ако има нещо. Пък и ти, ако чуеш нещо. Да, тя знае какво трябва да прави. Навътре в гората, в най-затънтено място, беше другата колиба, скрита под земята. Там понякога се криеше и четата. В случай на опасност, Дона ще избяга там, ще се скрие. За това беше говорено и преди. Застрашаваше ли грозна опасност и нея и него, трябваше да се пазят, да се защитават. Тя ще се скрие и дори няма да диша, ако трябва, там в подземната колиба. Велко ще обикаля наоколо, ще дебне, ще пази с пушката и ще убие, ако трябва. Те и двамата ще умрат дори, но няма да се оставят в ръцете на Турчина. Това се знаеше и само по себе. Велко се шмугна в храсталаците с пушката под мишница като ловец, а Дона чу как пукаха съчки под нозете му, после всичко отихна и само върховете на дървесата се полюляваха високо горе, безшумно, от тихия предвечерен ветрец. Тя седна пред колибата и взе да кърпи някаква дреха, но беше готова да скочи всеки миг. Тихо беше наоколо. Чуваше се само постоянният шум на гората, дълбок и многоглас – гората дишеше и беше пълна с живи твари. Велко дълго не се върна, но най-сетне Дона чу още отдалеч стъпките му и дигна лице да го посрещне. Той излезе от храсталака като иззад зелена завеса и се приближи мълчаливо. Подпря пушката до стената на колибата и седна до жена си. Нема нищо. Почиват, гощават се. А галари? Ще видим утре какво ще правят. И от добави. Знаеш ли как съм огладнел? Дона стана и приготви вечеря. Ше, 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 ше. Запя и тихо гората вечерната си песен. Дървесата наоколо започнаха да тъмнеят, полъхваше влажен хлад, а небето още светлееше високо горе млечно синкаво. Там горе имаше още много светлина, но наоколо дървесата се изправиха като черна стена. Показа се и месецът, млад още виторок, бледо, полюшнало се пламъче в тихия, и дълбок блясък на небето. На другата сутрин, в тъмни зори, още, поляната пред колибата се изпълни с люде. Най-напред пристигна Бабин, селският воевода, заедно с други, двама от селската чета. Скоро след това дойдоха още петима от селската чета и тя беше вече цялата на лице заедно с помощника на войводата Велко. Липсваше само един от състава й, но той беше болен. Далеко преди да изгрее слънцето, между дървесата се показа веригата и на околийската чета, и тя сега в пълния си състав от 11 души. На поляната се събраха 20 души, вооръжени мъже, и някак чудно изглеждаше между тях присъствието на Дона. Ала му, защото тя беше сред тях тия груби селски мъже, и Наумов между тях в комитското си облекло, брадясъл, с дълги нечисти коси, Тия груби селски мъже приказваха кротко, дори любезно помежду си, рядко се чуваше да изпсува някой по лош навик. Точно при изгрев слънце, както бе наредил селският войвода, дойде от селото куриер, но не съобщи нищо важно за турците. Още спели и излезли само от двама да понагледат конете. Около един час след първия дойде за пахтян втори куриер, дойде след това и трети куриер. Тия последните двама куриери бяха жени. Войводите ги изслушваха и ги връщаха назад да наблюдават турците в селото. Селим Бей най-напред изпрати селския кехая да събере всички мъже от рожден в двора на добра. Събраха се тоя път около 50 на мъже и пак повечето бяха стари люди. Беят скочи срещу тях като рис парите, парите бре, парите за гората. Още ли ще ви чакам? Той не им даваше да продумат и тичеше от човек на човек, блъскаше си умрук, с нога в гърдите, в корема, в зъбите, а неговите пазачи стояха наоколо с насочени пушки. Селените се свиваха пред него, дърпаха се, събираха се на куп. Беят изкара револвер. Бял, лъска, режеше очите с блясъка си на слънцето. Той се обърна към людата си на техния език и сочеше с цевта на револвера. Хванете тоя! Ето и тоя, водете ги там, затворете ги в плевнята, добре ги пазете. И тоя, и тоя. Нахвърлиха се десетина души от пазачите му, задърпаха стария Павле Квенец, после Даме Скорнев и още трима други оцелените. Извиха им ръцете, заритаха ги, заблъскаха ги към плевнята наблизо. Само Павле Локвенец се осмели да отвори уста и викна. Ама какво сте наумили вие? Лоше ще излезе тая работа. Отиде сам беят и го удари с цевта на револвера си в устата. Потече по старческата хлътнала брада струйка кръв. Ето да знаете, викна беят. Ако до обед не ми донесете по една лира от сека къща за гората, тия пътимата живи няма да излезат от тука. И каквото да правите, и комитите да доведете. Тия пътимата живи няма да излезат, ако не ми донесете парите за гората. Хайде сега, върви, върви. До обед ще чакам и ни минута повеке. В гнева си той бъркаше и турски, и преспански думи. Останалите селяни се спогледаха мълком и тъй мълчаливо излязоха от двора на добра. Къде да отидат, що да правят? Слязоха долу, при водениците, и се затулиха от очите на турците. Тогава се спусна към четите през трапища и долища четвърти куриер. Разказа всичко на воеводите. Тъй значи, кимна с глава на Умов. Взела е беят заложници. Сега ръцете ни са вързани. Не можем нищо да предприемем. Той ще избие нашите люде. По-хитър излезе Турчинат. Бабин, селският войвода, какъвто беше грубоват, израмжа. Що? Искаш да платиме ли на Турчина за гората? Не, не. Рече остро Марко Чендов, околийският войвода. Нищо нема да му плащаме, па нека избие тия петимата. Нашата дума е казана и нема връщане. Ще го обсъдим с тайфата му и ще поискаме да пусне нашите. А пусне ли ги или нема да ги пусне? Ние с него трябва да се ударим. Това е. Настана мълчание. Велко стоеше прав на среща, привел глава, лицето му беше бледо и убил на пот, течеше по челото, по страните му, сякаш бе излял цяла паница в вода на главата си. Тежка мъчителна борба го хвърляше ту в огън, Ту в Мраз. Заложник беше баща му, а с него и четиримата други селяни и Гюрчин Гелев между тях, най-беден от всички в рожден и с цял куп дребни деца. А не биваше и пари да дават, да паднат на колена пред Турчина, да погазят думата на четата. Пуста да опустее и гора, и всичко. Не се купува с пари ни човешки живот, ни чест. Той потърси с очи Дона, но тя седеше сама навътре в колибата. Потърка чело велко, та ярки червени следи останаха по мокрото бледо чело. Зараждаше се спасителна мисъл в младата му глава. Да кажа нещо, ако може. Започна той с глух, пресекнал глас и си изкашля. Поедъх издълбоко и продължи по-смело. и гласът му закрепна. Той беят хитър, ама нека бъдем и ние хитри. Щом не може направо, ще потърсим някоя крива пътека. Хеме, нека отидат пак селените при бея да поплачат, да се помолят. Ето, ага, 10 лири, само толкова можахме за сега да съберем, а за другите. Ага, ще ни почакаш две или три недели. Всичко ще ти платим, но пусни людете, че децата им се плашат. Ще се съгласи беят, че и той няма на къде да върви. Ще се съгласи той, ще пусне людете. А ние, както сме тука, ще излезем и ще го пресрещнем некъде из пътя, като се връща в града с тайфата си. Може да речем по кривините на каманаците на Дълги доста е на страна от селото, или дето кажете вие, че е по-сгодно. Ще го ударим, та може и десетте лири да си вземем назад, той млъкна и обърса с цяла шепа лицето си. Потредките му стаци на Наумов затрептя усмивка. Добре си го измислил. Каза той весело и погледна първо своя, после селския войвода. А, какво ще речете вие? Ако не на дългирит, обади се прав бабин. На Лапка може, или пък на червен брег. Или има много сгодни места по пътя за града. На дългирит ще бъде, каза Чендов. Сега четите изпратиха куриер при селените. Да залъжат те с десетина лири, да го измолят да почака за другите пари и да пусне задържаните люде. След някое време куриерът се върна и донесе вест. Укрутил се беят с 15 лири и щял да чака за другите пари само две недели. Пуснал заложниците. Ами готви ли се да се връща назад в града? Попита Чендов. Никой не знае. Време за обед наближава. Може да се наобедват и да тръгнат. Какво ще прави сега в рожден? Иди да узнаеш рече войводата и побутна куриера на към селото. Местността Дълги Рит беше на близо половин час път от рожден. Куриерът донесе, че турците се готвели да напуснат селото веднага след обед. Сама добра казала. Ще се наобедват и ще се праждосат. Чендов веднага даде команда и двете чети да се готвят за поход. Стегнаха се четниците, похапнаха и тръгнаха в дълга редица през гората. Дона излезе от колибата и с Велко размениха само по един бърз поглед. Не беше сега време да се сбогуват и прощават, макар да тръгваше велко на бои. Защо ще се показваме кушавост и слабост, когато с един поглед може всичко да се каже? Четите трябваше доста да позаобиколят, за да минат незабелязано и бързаха да не би турците да ги изпреварят. Не беше много сгодно, че се движеха посред бял ден, но как иначе? и поради това трябваше да се търсят по-затулени пътеки през планината. Ловджийските бури Аскер постоянно сновяха навсякъде. Дано не се случи лоша среща. Пътят се извиваше като настъпена змия по дълги рит на някои места между озъбени скали и лескови хръсталаци. Беше сухо, безводно място. Околийският воевода избра най-изгодния завой и разположи двете чети по 10 души от двете страни на пътя раздели четниците на три групи, малко раздалечени една от друга. Първата и втората група трябваше да пропуснат турците, докато стигнат първите от тях до третата група, и тя първа ще открие огън, а другите две – след нея. Да попаднат турците в огнен обрач. Това подреждане стана бързо и всички се изпокриха зад скалите и между храстите затихнаха, човек не би допуснал, че тук се спотайваха 20 души въоръжени мъже. Велко попадна в третата група, а близо до него залегна и Чендов. Задачата беше ясна и людете бяха опитни, но войводата изрече и последната си заповед повече за третата група. Моята пушка ще слушате. Аз пръв ще гръмна, а вие веднага след мене. Дали не бяха минали вече турците? Не, не. Рано беше още за тях. Скоро мина умората от бързото пътуване, но дойде жаждата. Беше горещ летен ден, наближаваше пладне. Няколкото манерки с затоплена вода скоро бяха изпразнени. Не всеки от четниците имаше съд за вода. Наблизо нямаше извор, а реката извираше надалеко, пък и никой не биваше да се показва. Четниците, а повечето от всички жадният, си изплезен език, криеха глави, в тесните сенки край скалите, в храстите и все облизваха лепкавите си пресъхнали устни. Къде ли се бавят още тия галари? Няма да тръгнат те по този пек, няма. Ще чакат да се позахлади и защо ли ще бързат агите? Ех, пусти да опустеят, тяхната майка. Чуваше се тих глас тук и там край пътя, но човек нямаше охота и да говори. Навред наоколо беше тихо, бръмчаха само бързо прелитащи лъскави мухи край налягалите мъже. Някой храст ще прошумоли, ще се търкулне камъче, гущер ще пошушне в засъхналата трева. Тук беше доста открито място сред планината, стръмнините сякаш се бяха отдръпнали още по-далеко. Синкави, забулени в суха, гореща мъглица, та по-далечните върхове и едвам се виждаха като бледи сенки по избелялото на жежено небе. Изеднаш в тишината, някъде отдалеко, долетя тиха, сподавена песен на кавал. Позната беше тя на четниците и което не дочуваха, допълваха го в ума си. Жажда изгаряше от робата им. Но ето и сега старата тъга се раздвижваше в душите, будия далечната тиха песен. За какво ли няма да жали човек по тая земя? За майчица, за братец или сестрица, за либе младо, хубаво, и за какво ли още да не жали в робската неволя, за другар орли му месата разнесли, за дом запустял, за село родно. Мъката на всички се пробужда и пее в далечната тиха песен. Да имаше поне една глътка водица, ех, пуста комицка неволя. Времето е спряло, сякаш от хиляда години, е така и още хиляда години, ще продължи все така. Горещият дъх като пламък излиза от полуотворената уста. Ех, дано да дойдат по-скоро турците, ще се излее всичко на главите им. Не идваха турците. Мина още много време. Слънцето се измести и натежа към запад, все те ярко и огнено, планинските върхове нататък се стопиха, изчезнаха съвсем в блясъка му, бликащ на широки потоци. Кавалът замлъкна и сега, като че ли тоя ден наистина няма да има край. Но ето там, по широкия гръб на отсрещния рит, преминава стадо, чуват се звънци и друга да негде, по-далеко. Пладне отдавна е преминало. Стадата се раздвижват. Чатчат. После пак. Чатчат. Идат. Като че ли точно сега никой не очакваше, но както бе наредено, първата група, която стоеше най-долу, и оттам се виждаше голямата част от пътя, даваше знак, че турците се виждат. Прошумоляха тук, там храсти, някой запуши кашлица с шепата си, сухо штрак на предпазителна пушка. Двама отчетниците, залегнали един до друг, тихо заприказваха, но се чуна далеко разговорът им. Ами ако им е казал някой, че ги чакаме тука, видеха ни овчари, пък и други може да са ни видели. Нема да им кажат. Не се случвало по тия места такова нещо, не се случвало предателство. А че са ни видели – Видели са ни мнозина сигурно, не ли сме посред бел ден. Те и сега ни гледат мнозина и чакат да видят какво ще стане, но ние не можем да ги видим. Не ли и аз съм ходил овчар? Пиле да прехвъркне, ще го видиш. Ще гледаш какво друго ще правиш цел ден. Тихо там израмжа глухо Чендов и добави с остър шепот. Внимавай, мина още време, докато турците криволичаха по завойте на пътя. Най-напред се чу неясен говор, като да летеше във въздуха, чу се тропот на копита. И пак говор. Сетне изеднаш на долния край на завардения завой се появиха трима конници. Това беше сам беят и от двете му страни двама от другарите му. Почти веднага след тях се показа друга група конници. Проточи се по пътя цялата дружина на бея. Като че ли всичко наоколо се услуша в техния говор и в тропота на конете им. Хайде! Хайде още малко! Трябва още при първия залп да паднат поне половината от турците. Още, още малко! Ало от еднаш тресна изстрел. Преди още да стигнат първите трима конници до мястото, където си бе определил околийският двоевода, за да даде знак, преди да се изравнят смерника на пушката му. Някой от четниците бе изпуснал пушката си. Последва нестроен залп, между турците настана бъркотия. Велко видя как скочи конят на бея на задните си нозе. Другите коне се въртяха на едно и също място. Един изтича като хала нагоре без ездача си и стремената му подскачаха високо от двете страни на седлото. Сипаха се и стрели безредно. Двама от турците лежаха на пътя неподвижно. Една група от петима или шестима турци бягаха назад с конете си, които се бяха вбили един в друг и така тичаха беят, скрит зад шията на коня си, прелетя нагоре и други трима от тайфата му, също прилепнали към конете си, минаха нагоре. Тък му излизаха вече от обсадата, последният от ездачите се катурна от коня си, а малко. По-нататък занесе се и падна и конят на бея. Велко видя, как беят отскочи от падналия кон и се затича с пушката си в ръце към един голям камък край пътя. Ще избяга и Велко скочи от посията си, сякаш земята го подхвърли. Беят се мъчеше да се събере цял зад камъка, но се виждаше ту нога, ту лакът, ту гърбът му. Както беше прав, Велко гръмна и видя как се дигна прах от самия камък. Той бързо отвори пушката си за нов патрон, без да сваля очи от камъка, зад които се криеше турчината. Тогава Велко, слагайки с разтреперени пръсти патрона в мартинката си, ясно видя, как беят понадигна глава, видя очите му, цялото му лице и пушката му. Велко бързо штракна затвора на пушката си и вече се прицелваше, когато чу гласа на Бея. Ах, скорне, скорне, ти ли си бре? На, скорне! Край главата на Велко в миг бръмна тежък куршум. Гръмна и той. През пушека на изстрела видя как беят скочи иззад камъка и се втурна към един храст наблизо. Къде ще го гониш сега? Изстрелите продължаваха, един след друг, по няколко на еднаш, но сега обградени бяха четниците. Оцелелите турци бяха се пръснали наоколо и стреляха от няколко места. Четниците един след друг се прехвърляха на пътя и стреляха иззад ниските брегове край самия път. Започна се едно безплодно сражение. Противниците и от двете страни бяха добре скрити, можеха да се видят само цевите на пушките им. Ами ако довта са помощ на турците, ако се зададе от някъде някой табур, Аскер, Чендов даде команда с глух глас. Изнизвай се надолу, един по един. Изнизвай се надолу, един по един. Повтори е залегналият близо до него четник. Изнизвай се, Чу се по-нататък. Мястото беше сгодно и двете чети се измъкнаха без жертви. Престанаха да стрелят и турците. На пътя лежаха двама убити турци, по-нагоре бе паднал още един, а там наблизо се бе проснал и конят на бея. Прекрасното животно още не беше умряло и гребеше по земята час по час с предната си нога. Негли се опитваше да се изправи. Доуби да го беят с револвера си. И сам беят беше ранен в лявата нога, но не даде да го превържат веднага. Оставете! Дребна работа. Не искаше да покаже слабост или оплаха пред другарите си, но додаде. Скор не ме удари младият. Не беше за първи път, не беше и за втори път. Колко ли пъти бе ставало? Тъй откакто беше в робска неволя Македонската земя, но рожден се спота в страх и трепет. Няма да мине лесно вече окървавената разправия с Селим Бея. Да бяха го убили, по-друго би било, а сега теглото нямаше да има край. Няма да им прости турчината. Ще дойде силна потеря, ще бие, ще трепе, комитите ще търси. Ще мине то, ще се размине, но беят пак ще остане и наръжен ще пече цялото село. Като отвори сутрин вратата на дома си, всеки рожденец най-напред ще дигне ръка над очите си, ще се огледа, не иде да ли беят с още по-голяма тайфа? Цял ден все на штрек, а вечер всеки бърза да се прибере в къщи и да залости вратата. Не ще те спаси това, но какво друго можеше да стори бедният човек? Денем се пилееш из планината, спотайваш се, да но само лоша среща да не ти се случи. А вечер щеш не щеш, в дома си ще се прибереш като всяка жива твар. Ще пати селото, ще тегли. Да бяха го убили поне, кучето бясно. Но наред с това имаше и едно примирение у всички. Животът си течеше, както и преди, всяко нещо си искаше своето. Нека става каквото има да стане. Ще се претърпи и този път. Велко се върна в гората с повехнало лице и скри пушката, но пак тъй винаги да е на сгода. Само това каза на Дона. Изпуснахме лисицата. Но видя, че това не стига, трябва да каже още, да каже нещо поважно и додаде. Познаме! Видя ме беят и ме позна. През цялата вечер и на другия ден не продумаха вече нищо за това. Всеки от двамата се бореше сам с мислите си. Лицето на Дона леко побледня, удължи се и така остана като че ли едва се бе придигнала от продължително боледуване, а очите й още повече потъмняха от влага. Тя не би могла да каже, що можеше да стане, но предчувстваше с женското си сърце, че иде беда, че ще се случи нещо с Велко, с нея, нещо, което може съвсем да промени живота им. Велко виждаше по-ясно в бъдещето и беше по-спокоен. Беят ще го преследва и властта ще го преследва, но кога ще стане то? У турците нищо не става бързо. А бива ли да чака с кръстени ръце бедата или да легне да се вайка, преди да е дошла, ще стоят в гората, по-сигурно място е тук, нека и пушката бъде под ръка, пък каквото дойде, ще дойде и по-добре с навирени рога да го посрещнеш. Като мина втората нощ и тя почти безсънна, Дона каза, да избегаме в битоля, веле, или още по-далеко некъде. Велко я погледна, като да не разбра от еднаш какво му говори, наведе очи, замисли се. Стояха пред колибата един срещу друг, сетне той се огледа, дори се пообърна на една страна, на друга страна и заговори, загледан някъде пред себе си. Битоля, ходил съм там един път, всичко ми е като в сън, ами и там е турско, и там могат да ме подгонят. Как ще живееме там ми е с тебе? Нищо не знам. Никъде не ми се ходи до не. Тука ми е най-хубаво. Тука аз мога се как. Насекъде ми е като у дома. Гората, целата планина. Тук ми е коренът, като ме изкорениш еднаш. Дона млъкна мълчаливо. Какво можеше да възрази тя? Срещу такива думи нищо не се възразява. И тя сама знаеше, тук беше коренът на Велко и ако го изкорениш, ще повехне, ще изсъхне. Съживен от мълчаливото и одобрение, Велко обърна приказката. Ще ида до къщи. Трябва ли ти нещо, нещо да ти донеса? Ще доведа пак кучето. После ще ида да видя Мирче и Кузо. Да си продължим работата. Ще кажа на татко да дойде. Той млъкна и от еднаш попита: Ама ти боиш ли се? Не, отговори веднага Дона и го погледна спокойно в очите. Тя се боеше, разбира се, две нощи не без Боеше се за него, за себе си, за целия им живот. Какво ли ще стане с тях? За това му каза да бягат. Но нищо повече няма да му каже за страха си, за тревогите си. Що миска той? Тук ще останат, няма да го изтръгне тя от корена му. Не, тя не се бой вече. И чувстваше, как затрептя в сърцето и зараждаща се надежда. Пак може би не е толкова страшно, може би нищо лошо няма да се случи. И Велко, той никога няма да се остави да го настигне злото, да го прегази, да го смаже. Не, тя не се бои, що ме с него, с Велко, той се върна късно тоя ден. Донесе пълна турба с царевично брашно, а кучето преди него още се хвърли да близне ръката на Дона. Нема вече пшеница и ръж, каза Велко. Доново ще ядем царевично. Ама то, още колко остава. Скоро ще увършим новото жито. На другата сутрин дойде само Мирче. Малко по-късно дойде и стрико даме, но Кузо не дойде. Аз още вчера познах, че нема да дойде, каза Велко. Обеща да дойде, но нема да дойде. Бои се Кузо, ама срам го е да си признай. Започнаха да бичат тримата, но Велко видя още в самото начало, че баща му не може да издържи в тая работа. Стар беше вече даме с Корнев за бичкия, а напоследък и много отслабна от страхове и тревоги. Задъхваше се, свирки свиреха в гърдите му, сякаш да заглушат бичкията. Той не се оплака, но се виждаше, едва изтрая до обед. Седнаха да се хранят заедно. Прекръстиха се, хапнаха по няколко залъка и Велко рече, «Нема да бичим повеки, нема докато намерим друг човек, ако не се върне кузо». Какво ще кажеш, Мирче, да беше закарал в петък в града 3-4 товара дъски, а? Може да дойде с тебе и Кузо, не ли, и той има дел. И тука има доста работа. Да се поразчисти, може и некое дърво да се свали, да си е готово, пък ще видим какво ще бъде след некои и друг ден. Ще откарам дъски в града, отвърна Мирче. Може да откарам и съчки, що сме избичили. Ама мене ми се чини, велко, не ще можем да работим дълго тука. Е, каза с пълна уста Велко. Ще работим, докато можем. Не се знай сигурно дали ще дойде да ни спре някой. Ех сине сине, въздъхна Даме Скорнев. Що ли си мислиш ти? Що, татко, дигна към него строги очи велко. Да седна да чакам ли? Каквото дойде, ще дойде. Ще го видим, ще го посрещнем. Занизаха се ден след ден и още нищо не идваше. Мина и жътвата за няколко дни по тия места. Мнози рожденци започнаха и да забравят страховете си. Мирче продаде на добра цена първите четири товара дъски и се върна с поръчки за нови товари дъски и гради, то отиде и втори път в града, без да дочака пазарния ден. С него отиде и Кузо две свои добичета и като се върна след два дни, той беше по-нетърпелив. Хайде, няма що да се връткаме!» Хубаво било, Веле, да ти тежат бели меджидии в кисията. Започнаха отново да бичат, а всеки петък Мирче или Кузо откарваха готовите дъски на пазара в града. Така е по-добре, каза Велко. Каквото изкараш, прибари го в пазвата си. Какво ще трупаме тука дъски, да дойде некой ден Селим Бей и да ги дигне на еднаш? Той не забравяше Бея, макар да мина цял месец от последната им среща на дълги рит. Така беше още някое време, и тък му една неделя преди голяма богородица Селим, бе пристигна в рожден. Долината при селските воденици се изпълни с кер. Там беше и Селим, бей с двама от своите катили. Той бе довел царската войска, за да осмири непокорното село. Като влязоха в долината и се спряха там, бинбашията, командир на табора, започна сърдито да се оглежда. Не му харесваше тая опасна дупка, знаеше той какво могат да правят. Комитите! Е! Подвикна той нетърпеливо на техния език. Селим Бей! Тук ли ни доведе? От тук ще почнем, бинбаши Фенди. Е, ще почнем, ще почнем. Какво ще почнем? Хайде! Бинбашията се въртеше на коня си, и само обмислеше в тревога какво да предприеме и минутка по-скоро да се измъкне от тук. Той беше сух и дребен човек, сякаш и сушен от слънцето и ветровете при постоянните скитания и страшните македонски планини да гони четите савджийски си табур. И беше от ония турски офицери тогава, които бяха загубили вяра в всемогъществото на падишаха. Бинбаши Ефенди Започна почтително селим бей, но офицерът нетърпеливо го прекъсна. Не мога да сърди съм 87 с един табура това село. И е чак къде има къщи. И знам ли какво се крие в селото? То не е много пръснато, бимбаши Ефенди, но щом не може. Тогава какво? Беет също започна да губи търпение и продължи натъртено. Е, като не може да се сърди са цялото, ще хванем тогава тия къщи наоколо и това стига. После ще съберем цялото село до последния жив човек. Те ще кажат кои са комитите и къде са. Офицерът имаше колкото богат, толкова и горчив опит. Той стисна устни, поклати глава. Няма да кажат, бей, няма да кажат. Ти не ги познаваш. Ще плаче, ще моли, ще се превива, ще умре, но няма да каже. Препираха се дълго, те и най-сетне бимбашията трябваше да отстъпи. Войниците стояха на пътя, капнали от умора, потънали в прах, раниците, турбите, паласките по тях висяха отпуснати, тежки. Подпрени на пушките си, намръщени, те глухо мърмореха и чакаха да си отдъхнат най-сетне. Край пътя там стояха посърнали и младшите офицери. Какво друго можеше да стори бимбашията? Ще обсъди къщите наоколо, ще събере людете, ще ги мъчи, ще ги заплашва, а те ще лъжат и ще молят за милост. Дотегнала му бе тая проклета служба да гони с аскера си вятъра по планините и да се разправя с тия твърдоглави люде. Той изпрати по едно-две отделения аскер по къщите наоколо и изпрати аскер по указание на Бея и горе в къщата на Даме Корнев. Самият той с Бея и двамата негови катили с младшите си офицери и с два взвода от аскера 87 сърдисам, обсъдя, които бяха останали се изкачи на една доста широка поляна високо над пътя и заповяда там да се построят палатки. Кучета лаяха по всички дворища наоколо, сега започнаха да крякат оглушително и кокошки, чуваха се тук там изстрели. Войниците бяха навлезли по дворищата. Едни бяха налягали да почиват, други бяха тръгнали да търсят ядене, гонеха кокошки, стреляха по кучетата, а двама бяха надигали тояги, и бруляха едно разкривено сливово дърво на една межда от среща с едващо пожълтели дребни сливи. Погледа се беят и като виждаше какво става наоколо, обхвана го страх за приятелката му, за добра. Нахълтели бяха и в нейния двор десетина скерли. Той бе дошъл да върши работа тук и не искаше да остави сам с прихавия бимбашия, но не изтрая. Ще и да, каза той на бимбашията. Тук насреща имам един свой човек. Няма да се забавя много. Върви където щеш, махна с ръка офицерът. Заповядано му бе да се вслушва в съветите на Бея, но той не искаше да го слуша и съвсем му бе дотегнал. Да върви по дяволите. Придружен от своите двама пазачи, Селим Бей влезе в двора на добра, а тя веднага насреща му цяла обляна в сълзи. Защо не идваш тука? Пратили сте ми Аскер? Сама жена са аз, с бабичката и детенцето. Толкова ли мислиш за мене? Е, е, изгрухтя беят успокоително. Не бой се, няма да те оставя. Нема нищо, нема нищо. Добра изеднаш ококори хубавите си заплакани очи. Ама, бей! Ти какво? Едва сега забеляза тя, че беят накуцваше. Той тръсна нетърпеливо глава и после каза. Влизай вътре. Искам да те питам нещо. Повели, бей! Едва що седнал, беят започва. Ако ме жалиш, ще ми кажеш. Велко скор не ме рани, така да знаеш. Ако ме жалиш, къде се крие Велко скор не кажи. Ти знаеш, се си чула. Ами да скалицата горе ли е или в града? Не знам, бей. Нищо не знам. Не съм ги виждала ни него, ни нея. Лицето на добра изразяваше най-чиста искреност. То беше образ на самото чисто сърдечие. А тя знаеше, че Велко и Дона бяха в гората. В селото все се знаеше какво става, кой къде ходи. Но сега добра виждаше, че Беят не бе дошъл с толкова аскери, само за да гони учителката. Ако е само за това, тя би му я дала в ръцете, за да омърси той и нея. Но, досещаше се тя, не за това бе дошъл той аскер в рожден. Беят и повярва. Те изпиха по едно сладко кафе, и беят стана да си върви. Ама ти, отиваш ли си? Нададе плачлив глас добра. Как ще остана тука сама с кера? Не бой се, никой няма да посегне на тебе. Аз съм близо, а може да дойда тука да нощувам до вечера. Той излезе вън и каза да повикат омбашията, който беше началник на спрелия, се в добриния двора скер. Беят му каза само две думи. Омбаши, тук е моя къща. Разбирам, бе ефенди. Малкият турски стан на поляната беше готов и бимбашията заедно с младшите офицери седеше на сянка при един дъб близо до палатката си. Щом видя Бея, той започна отдалеко. Е, хайде де! Не ли си господар тук? Разпореди се да ни донесат обед, а нека се съберат и людете. Беят прати своите двама пазачи да доведат Павлета Локвенец. Старецът дойде смело, макар лицето му да бе потъмняло като пръст и тояшката да се люлееше в разтрепераната му ръка. Беят му каза, «Ще опечете едно шиле, а мало и да капе от него. Ще опечете и неколко баници. Ще донесете и кисело млеко. Пилета и яйца? Ти знаеш какво трябва още. Хубав обед искам за ефендиите тука. И аскера ще кажеш да не оставят гладен по къщите. Ти знаеш. Слушай сега, ще пратиш люде по селото, ще кажат по всички къщи, дещо е живо да слезе тука, ма поляната. И мъжко, и женско, и мало, и големо. Ама нема да се бавите, че ще пратя аскера да ви събере. Хайде, върви. Ти знаеш. Ами, ага, започна старецът, но беят го прекъсна. Върви. Нема нужда от приказки. Все пак Павля Локвенец каза каквото искаше да каже. Ами защо ви са жените и децата? Още ли си тука, бре? Кресна беят. Старецът мълчаливо се обърна. Като се отдалечи, той премести тояшката в лявата ръка и се прекръсти три пъти, а по синелите му устни шепнеха. Смили се, Господи, над нас. Големо зло ще се пати. Майчице Богородице, смили се и помилуй. Близо два часа време не се показа никой от селените по пътеките и уличките, които съединяваха отделните селски къщи. Като си отпочина, изпи няколко кафета и изпуши много цигари, бимбашията започна да се люти и все преследваше бея. Какво? Не те слушат тебе тук. Какъв господар си ти? Беето червенееше, то бледнееше. Мръсни ги ури, но и тоя бимбашия какво иска – не може да се опече едно шиле за половин час. Ето, вижда се как шетат жени по дворищата. Най-сетне се зададоха шестима пак от по-старите мъже степси, стави скошници. Беят не ги пусна да се върнат, за да прислужват на обеда. А след няколко време се зададе и Павле Локванец, повел цялото население на рожден. Виждаха се стари бабички и жени с деца на ръце, а други деца се притискаха към тях. Бавно пристъпваха те по тесните пътеки, като да бяха с бука и оковани нозете им. Някои от децата започнаха да плачат с глас, като видяха турците. През тихия шум на стъпките се чуваше то ту тук, то там плах, сподавен шепот. Мълчи, Илия, мълчи, сине. Не плачи, Маре, мълчи. Ох, Боже, ох, Богородице, майчице. Людете се струпаха на един край на поляната и стана тихо, като се видяха между турците, макар да бяха над 300 души мъже, жени, деца. Последен слезе отгоре от високата площадка Даме Скорнев. Беят го проследи с поглед, поклати глава, злобно мърморейки. Сам идваш, а? Сам. Ще видим. Офицерите и беят дълго се излежаваха под сянката след вкусния обед. А на другия край на поляната, селските люде като изоставено стадо сред глутница вълци. Там имаше само две-три бледи сенчици и кои по-скоро да се скрие под тях от жаркото августовско слънце. Повечето бяха насядали по прегорялата трева, премалели от страх и от жега. Далече долу шумеше глухо намалялата вода на реката, но кои ще се реши да слезе там да накваси устни. Час по час проплакваха деца. Майко водица, у най-сетне беет стана, и пристъпи към селените. Всички ли сте тука? Всички, всички. Кажи, Павле Локвенец, тебе питам. Всички бей. Може да са останали некои от жените да се погрижат и за аскера. Некои болни и... Не са всички, прекъсна го беят. Но вие ще кажете, кои не са тука и защо не са дошли. Ще кажете. Я елате по-насам. Тука, тука, в средата на поляната. Зашумя засъхналата трева и човешкото стадо се струпа в средата на поляната. Чу се команда. На чуждия език, пресекливо, сърдито и една варига от аскер с ножове на пушките обгради селените. Сега не се, чуваше и детски глас. Приближиха се бимбашията, другите офицери, сетне дойдоха и пет шестима в синици без пушки и един от тях, пошарена басмена риза, хвърли на тревата цял сноп току-що отрязани, доста дебели тояги. Бимбашията започна да говори с креслив глас и час по час се подигаше на пръсти с изопнати жили по тънкия му врат. Не говори дълго и сет не беят преведе думите му, прибавяйки тук, там и свои думи. Ще кажете комитите. Ако не кажете, ето тоягите. Но и тоягите ще ви са малко. Ще ви избесим тука, по дърветата ще кажете кои са между вас комити. Кои от вас беха на дълги рит? Ако кажете с добро, ще ви пуснем да си вървите по къщите. Ние търсим само душманите на султана. Ако не кажете, ето тоягите, ето и доста дървета има наоколо за бесилки. И къщите ви ще изгорим, да не остане следа от това село. Хайде, Павле Локвенец, кажи ти пръв, ти си старейшина на рожден. Между селените беше и Бабин, селският двойвода. И цялата селска чета отсъстваше само под двойводата Велко Скорнев. Но Павле Локвенец каза спокойно, макарто яшката в ръката му пак да се люлееше на всички страни, между нас, бей, нема комити. Това ли е вашият отговор? Обърна се беят към селените. Нема между нас комити, чуха се гласове. Това е, бей, какво друго да отговориме? Ние сме мирни люде, мирна рая, покорни люде. Бяха навели всички глави, рядко ще се осмели някой да подигне бързо очи, да погледне и всеки молеше земята да се отвори и да го погълне, ала не се отваряше черната земя. Само Козониклев, колкото и да го беше страх от турците, не можеше да се усмири, да наведе и той глава, все мърдаше, тук да се почеше, то там да се пипне, въртеше очи наляво и надясно, шепнеше нещо, докато влезе в очите на бимбашията. Трябваше да почнат с някого и почнаха с него. Я, рече бимбашията на Бея и сам протегна пръст към Кузо. Нека дойде тоя, първо Него ще разпитаме. Ти, ти там, викна Беят. Я ела тук, по-бързо. Кузо оглуша и ослепя но най-сетне се повлече между людете и излезе на поляната пред страшните съдии. Разпитваха и бимбашията и беят. Кажи, бре, кои са комити между вас? Къде са комитите? Кузо заговори пискливо, не със своя си глас и все едно и също. Нема, нема комити. Аз не знам, нищо не знам. Нема. Проснаха го ничком на поляната. Един от войниците седна на главата му, други двама на нозете му. Съблеченият пориза войник взе една от тоягите и започна да го удря с все сила по задника, по кръста, по гърба. Козо и плачеше като дете, но все по-тихо, докато млъкна съвсем. Биячът престана да удря. Изправиха се и другите войници, а Кузо лежеше неподвижен. Двама от войниците го дигнаха да седне, главата му се кандилкаше на всички страни, като да бяха прерязани вратните му жили. Беят го ритна в гърдите. Говори мръсно куче. Къде са комитите, кои са? Кузо блещеше безумни очи. Не можеше ни дума да продума. Беят се наведе над него, посегна към силя хлъка и стегли на половина камата си. Сега ще те заколя. Къде са комитите? Ти беше ли на дълги рит? Кои беха, кажи. Сега ще те заколя. Не знам, изхриптя Кузо. Велко Скорнев беше ли бре? Беше. Аз го видях. Кажи, кажи още. И той го бодна с камата си в голия врат. Говори бре, твоята майка. Раздаде се остър писък. Изпищя жената на Кузо. Тогава нещастникът посегна към окървавения си врат и като видя кръв по пръстите си, побелелите му устни започнаха да се движат, чу се хрипливият му глас. Велко, Велко, той е с комитите, с комитите. Аз не знам къде е, ага, избега с комитите. Тъй, а, изкриви лице беят. С комитите избега Велко Скорнев, а, баща му ще ни каже къде е той сега. Я е лати тука, даме Скорнев. Войниците извлякоха козов страни и го оставиха да лежи на тревата. На неговото място застана даме Скорнев с отпуснати ръце, а долната му челюст играеше на удържимо. Къде е син ти, бре? Израмжа беят и продължи все по-високо. Говори, говори, говори. Нема да лъжеш, нема да извърташ. Не знам, къде е. Едва успя да издума старият Скорнев. Беят сам събори на земята разтреперания старец. Нахвърлиха се върху него и войниците, а беят грабна тояга и започна да го удря до задъхване, до припадък. Стрико да ме не издаваше никакъв глас. Още след първите няколко удара стана нещо с него. Тялото му се отпусна и като чили тоягата падаше върху бездушна вещ. Когато най-сетне беят я захвърли омаломощен и войниците се изправяха, отдалеч още се виждаше, че старият човек е вече труп. Един от войниците се наведе, обърна го и там, дето бе лицето му, както бе легнал ничком, лъсна цяла локва кръв. Никой нищо не продума, като че ли всеки се страхуваше да каже, че старецът беше мъртъв. Селим Бей пулеше очи в него и махна с ръка. Драпнете го там, на страна, докато, докато се съвземе. Биха още десетина мъже. Между тях попадна бабин, селският двойвода, и него биха. Късаха меса, чупиха кости. Войниците насочваха щиковете си към нещастното човешко стадо, стреляха с пушките си над главите на селяните. Крещеше бимбашията, беят се заканваше да избие всички събрани там. Пищяха жени, деца в ужас, молеха се за милост. И никой не издаде людете, които бяха на дълги рит, ами велко скор не бре. Крещеше в изтъпление Селим Бей. И той ли не е комита, и той ли не беше на дълги рит, аз го видях с очите си. Той ме удари в ногата. Ето и той сочеше той кузо. И той я призна, че е избегал с комитите велко скорне. Не знайме ага? Не знайме, Ефенди. Най-сетне бимбашията махна с ръка. Беше вече късно след обед. Войниците се отдръпнаха, свалиха дългите ножове от пушките. Човешкото стадо се полюшна и се разпиля по пътеките наоколо. Неколцина от мъжете и няколко от по-старите жени дигнаха трупа на даме Скорнев. Други неколцина подкрепяха Козо Никлев да върви нагоре по пътеката, след него вървеше жена му и тихо хлипаше. Влачеха нозе и други пребити люде нагоре по страмнината. И сега Кузо не можеше да задържи езика си. Казах, че Велко е избегал с комитите, не можех да изтрая, но не казах, че е в гората. Мълчи, ще те чуят, Скара му се тихо някой. Ти без това каза е много. Казах, ела да легнеш под тоягите. Мълчи, от към поляната по-надолу проеча войнишка, тръба бързо литнаха резките металически звуци към отсрещните стръмнини, прелетяха към Старата гора трепетни зловещи. Пръснатите наоколо войници започнаха да се стичат на поляната. А там Селим и Бимбашията се джавкаха на висок глас. Нищо не можахме да свършим. Нищо. Дигаше ядно рамена беят. Как нищо? Убихме един човек, пребихме други 15. Не можахме да уловим нито един от комитите. Къде ще ги уловиш? Не казват нищо тия кучи синове, нали виждаш? Не можах и парите да си прибера за гората. Не ми е заповядано. То си е твоя работа. Остави ми поне един взвод войници. Ще видиш какво ще направя аз тука. Не мога да ти оставя. Не ми е заповядано. Беят обърна гневно лице на страна и се закани. Ще дойда аз пак тука. Ще дойда със свои люде. А тебе, обърна се той наново към офицера. Тебе, бинбаши ефенди, не ти е много гайле 88. Бинбашията нищо не отговори и мълчаливо даде знак да му доведат коня. Тая сутрин Стрико даме видя от високата площадка как се изсипа Аскерът в долината. Той се прекръсти в оплахата си и се запъти по най-късите пътеки да обади на сина си в гората. Аскер таса, Сине. Много? Това беше последната им среща. Старецът се върна в къщи и оттам отиде на поляната, дето го убиха стояги. Велко прибра едно друго, върза кучето край колибата и отведе Дона при другата, скритата колиба навътре в гората. «Стои ти тука да се скриеш», рече Дона. «Къде ще ходиш?» Велко поклати глава. «Не!» «Ще следя?» «Нема ли да дойдат насам?» «Те са дошли най-напред мене да търсят, че само мене знаят по име». Беят им е ти ме казал, а може, и той да е с них. «Виждаш ли, Доне?» каза той изеднаш. Нема да ни оставят на мира веки тия зварове. Дона приседна край храстите, които прикриваха входа на подземната колиба. Дръпна стръкче трева, захапа го. Няма да има вече мир и за нея, за дома. Ето с какъв човек се свърза тя и така ще бъде до край. И тя рече, гледайки някъде в страни. Все в гората ли ще живеем ние с тебе? Той я е погледна очуден и оплашен. Сърдеше ли се тя и вече дигаше глас против него. Но тя продължи. Кажи какво мислиш, какво ще решиш. Ако те ловят турците, жив няма да те оставят. Ще изгниеш по затворите, а може и по-лошо да стане. Отговорът дойде сам на устата му. Ще и да четата. Тя наведе глава. Това беше. Друго не можеше да бъде. А той започна да се оправдава. Нагоре-високо, надолу-дълбоко. Като дойде човек до там, какво друго да правя? Може да ме уловят некой ден, а не искам, не искам. 88 гайле грижа. Само за тебе си мисля, къде ли ще те оставя. Да бех сам, нямаше и какво да мисля. Но и да остана при тебе, некои ден турците ще ме уловят. Нема да мога и да работя. Каква полза? Нема къде другаде, четата. Но хайде, има още време и за това да помислим. Да ида понечи той да стане. Да ида да видя какво става оттатък. Дона протегна ръка към него, като че ли той още сега искаше да се отдели от нея, да избяга. Чакай, ти не мисли за мене. Аз искам да си жив, да си свободен. Нема да те задържа, та да попаднеш някой ден в ръцете им. За мене ти не мисли. Ама аз побърза да каже велко. Аз пак ще бъда близо, четата повеке по тия места се движи. Не е това, загледа се тя в него и като говореше, повече говореха очите й. Аз искам. Така и аз искам да бъде. Да не им се даваш в ръцете, да бъдеш свободен, така ще ми е по-леко и ще се гордея с тебе. А за мене никак да не мислиш. Велко едвам се сдържаше, идеше му да я сграбчи и да я смаже в прегръдките си. Ала не беше прилично да се прегръщаш и целуваш кога да е, и за милувки идват блажени часове, но не всякога и всякъде. За да се поддържа огънят в сърцето, стигаше и един поглед само или едно леко, сякаш случайно докосване. Ще и да, да погледна какво става, повтори той. А ти внимавай и не се отдалечавай от тука. Те най-напред там ще търсят при големата колиба и кучето ще лай. Внимавай! Тя улови погледа му пълен с обич, и с още нещо друго, чисто мъжко, една особена мъжка и може би детинска радост, че е свободен, че тя не го задържа, не го дърпа, не му тежи на врата. Върви, върви, Велко не се грижи за мене. Той се шмугна в гасталака. Пропълзя до самия край на гората, скрит в един хръсталак. Виждаше като надлан и доста ясно поляната, дето беше станат на турците. Видя и бея, видя как се събра и цялото село там. Видя побоищата. Видя и баща си. Хапаше устни, стискаше и умруци, та ногтите се впиваха в дланите му. Колко пъти подскочи като боднат, да иде да грабне пушката, да убие Бея, да убие бимбашията, да избие всички турци там. Ще вземе, ще вземе пушката си той, но не тук, не сега. Няма полза. Сега може цялото село да пострада. Ще вземе пушката тъси и ще убива турски зверове. През цялото време той нито за миг не помисли за Дона. Тя бе изчезнала от паметта му, от сърцето му, дето клокочеше гняв и омраза. Той беше сам със себе си. Той чу турската траба, виждаше и трабача. Почака, докато турците се отдалечат и се спусна към къщи още в двора чу тихите вопли на майка си. Сет не видя, през отворената врата, навътре в полутъмната стая, ярките жълти пламъчета на няколко восъчни свещи, видя от прага, озарено в светлината им, безжизненото лице на баща си. Прекръсти се и нов един писък на старата му майка прониза сърцето му. Велко, сине, тук съм майко. Само тия думи каза Велко, а сякаш изрече клетва пред мъртвото тяло на баща си. След смъртта на стария Велко и Дона вече не продумаха за четата. Нямаше защо да се говори за нещо, което беше решено и казано, което се разбираше само по себе си. Прибраха от гората всички свои вещи, двете кози, кучето, препречиха с пръти и шума входа на колибата и отидоха да живеят горе в малката каменна къща на площадката. Велко разглоби пушката си, изчисти я колкото и да беше чиста, смаза я и пак я сглоби. Направи си нови опинци, под ги здраво, подшиха му жените и нови навуща. Двете кучета денонощно обикаляха около къщата и Велко ги държеше полугладни, за да бъдат все будни и зли. И той самият все бдеше, да не го изненадат в къщи. Дона не продумваше нищо, но старата скорневица – като забеляза, че Велко се готви за някъде и заднаш се разтревожи. Какво си наумил, синко? Нищо, майко. Ще отида некъде, докато ме позабрави Селим Бей. Може в града да ида, или може до битоля да ида. Ами защо ти е пушката в града? Чистиш я, мажеш я. Нищо, майко. Нека си бъде готова пушката. С майката е лесно. Можеш всякак да я излъжеш. Тя всичко ще повярва всичко ще понесе. Пък и за нея ще бъде по-добре така, да не знае. Ще си поплаче после, като узнае и ще се примири. Сега, през тия няколко дни, докато беше още в къщи, велко непрекъснато мислеше за Дона. Някак лесно и каза, че ще отиде с четата, но сега, когато заминаването беше предстоящо, та се виждаше колко здрава беше връзката му с Дона. Как ще я остави сама, как ще живее тя само със старата му майка? Кой ще я пази от Бея от всички опасности, на които е изложена тя тук в планината в тая самотна каштурка? Велко се заплиташе все по-здраво в тия въпроси, без да намери отговор. Сърцето му тежеше като камък. Отговорът беше в тая необходимост да стане четник с пушка в ръка. Той беше принуден да тръгне по този път и никакъв друг път не оставаше ни за него. Ни за нея, ни за старата му майка. Ами какво ще стане с Дона, с майка му, ако го заловят турците, ако го затворят или убият? Би било още по-лошо. Ето отговора. Сърцето му тежеше от мъка, от грозни страхове за младата му жена, но друг отговор нямаше. И той се опитваше да облегчи поне до някъде и своето сърце, и нейното. Доне, аз ще бъда се негде наблизо. Пази се и ти добре и в случай на нужда бегай в гората, в скришната колиба. А това нещо нека да ти бъде друга. се пак. И той и даде револвера си, малък, с пет патрона и със седефена дръжка. Докато бяха в гората, той на няколко пъти я учи да стреля и с револвера, и с пушката. Дона взе оръжието и го сложи на страна. Тебе ще ти трябва повече. Не, не, аз ще си намеря друг. Добре, нека остане в къщи. Може и да потребва. Но ти не бой се, веле за мене. Аз ще се пазя, добре ще се пазя. И ще знам, че си наблизо. Тя наистина не се боеше, че ще остане сама. Страхуваше се само за него. Животът на четниците беше винаги в смъртна опасност. Постоянно ставаха сражения с турците, падаха четници убити, ранени. Но Велко трябваше да замине. И до нас нищо не издаваше мъката си, страховете си. Нека замине той с по-весело сърце. Тя дори не му каза, че беше вече бременна. Подозираше от някое време насам, но сега беше сигурна. И премълча. Тък му сега ли ще му говори за това? В края на Крайщата това са женски грижи. Пак не от страх за себе си, а повече, за да му покаже, че взема при сърце съветите му и добре ще се пази, тя го помоли. Донеси, Веле, от гората две-три гради да си залостваме с майка по-здраво вратите нощем. Още същия ден донесе той гради от гората. И не дочака четата да дойде в селото, само отиде да я потърси из планината. Дона остана сама. През първите няколко дни тя сякаш не вярваше, че Велко я остави и очакваше всеки миг, да го види на отворената врата да засени вратата с широките си плещи. После сълзите, сдържани до тогава, започнаха сами да текат. Сега тя можеше свободно да се отдаде на скръпта си. Но пак само нощем в стайчката си, да не забележи нищо свекърва и, която знаеше, че Велко е заминал за битоле. Всичко, за което тъгуваше сега Дона, имаше само едно и също име – Велко. За това късо време, една непълна година, откакто беше тук, тя се отчуждита и много от своите в града, че по цели дни не си спомняше за тях. Струваше и се, че се разделила много отдавна с тях и негли почваше да ги забравя. Какъв живот беше предишният ти живот? Немотия, непрестанни грижи и страхове, всеки ден приличаше на изминалия. Баща и сякаш беше издялан от дърво, така се шегуваха с него по-малките и сестричета и братчета. Той нито се сърдеше и караше като другите чуждите бащи, нито пък беше весел и закачлив, не се смееше, не бяха го виждали да се напие, да дига шум, да вика дървен човек. А майка й, убита, премазана от грижи и страхове за утрешния ден. По-малките, Децата сигурно те в детските си залиси бяха забравили най-голямата си сестра. Когато жена се свърже с мъж, тя е озряло зърно, което се отделя от стръка, на които е израсло, само вече годно да даде нов корен и стрък. И още какво имаше в миналия й живот, преди да дойде в рожден? Няколко бледи и скрив спомените й, които сега не можеха да стоплят сърцето й. Спомняше си голямата радост преди години по една нова дрешка, спомняше си топлата привързаност на най-малкото си братче, спомняше си и неодържимата радост през дните преди да замине за битоля, деня, в който заминаваше, и после там, между новите си другарки, дошли от всички краища на Западна Македония. Ала тя не можа да продължи учението си. И малкото момченце, братчето и сигурно, и то вече бе я е забравило. Тук, тук започна нейният истински живот – тук тя вкуси от най-хубавата радост в живота на всяка жена – да обича и да бъде обичана. Тук тя позна сладости, трепетни вълнения, от които кръвта гори и не угасва. Източникът беше един велко, буен, непресъхващ. Сега, когато той си отиде, душата й е изеднаш изгладня и Дона я хранеше с спомени. Много пъти премина тя по късата пътека на техния задружен живот. Първите трепети, Първите тревоги на младото и жадно сърце, първите погледи и не смели думи, неясни, недоизречени, но с които започва душата да говори на друг, на свой език. Шумът на стъпките му, неговият глас и особено когато произнасяше името й. Он е зимен ден, когато я дигна на ръце и я сложи върху самара на кончето и после пътуването им до село, а животът им в гората и колко още щастливи дни, колко мигове незабравими. Нито една сянка в тая безкрайна, чиста, светла радост. След първите няколко дни от раздялата им тъгата и не беше вече тъй остра, тъй болезнена. Ами Велко беше жив и здрав, тя пак ще го вижда. Размътена от скръп, душата й започна да се избистря, сякаш беше дълбок кладенец и там, дълбоко на дъното легна. Утай се като тежък, оловен прах тая скръп. Скоро ще се върне той при нея, ще долети. Закриляй го от зло богородице майчице, той носи праведна душа. Дона започна да надава ухо и към външния свят. След изчезването на двамата мъже, баща и син, малката каменна къща заглъхна. Двете невесели жени нямаха и какво да си приказват освен по няколко думи около всекидневната къщна работа заглъхна и двора вън, и цялата каменна площадка. Нямаше кой да бие клепалото, кой да отваря и затваря с глух кантеж тежката обкована с желязо църковна врата. Не идваше и никой в църквата, ни в неделен ден, ни в друг празник. Беше самият край на лятото, ала тук, в планината, всичко зрееше късно, людете все още прибираха оскъдния плод на своя тежък труд по малките, пръснати надалеко ниви. Да има поне кой да бие клепалото, каза еднаш Дона. Нека не идват в църква, но да се чуе само. Човек навсекъде може да се прекръсти. Стрина ордена мълчаливо подсмръкна от сълзите, потекли изеднаш от очите й, като си спомни за мъжа си, който доскоро биеше за млъкналото сега клепало. Тя нямаше какво да каже, няма кой да го бие сега, а на жена не е дадено да го бие. Да беше тук Веле, но нямаше го и него. Кога ли ще се върне? И тя гласно попита снаха си. Каза ли ти, Веле, кога ще се върне? Не ми каза. Но сигурно скоро ще си дойде. Тоя ден те повече и не продумаха. Една сутрин кучетата започнаха гневно да лаят и се втурнаха на към пътеката за долината. Те сега и двете стояха все отвързани. Дона беше сама в къщи и веднага изтича вън плашена. Да не би да идват нежелани гости, но видя по пътеката двама познати мъже, Кузо Никлев и Мирчела Женски. Те се движеха бавно нагоре, Кузо накуцваше някак и с двете нозе, види се е от боя. Какво ли търсят насам? Спряха се на края на пътеката и не смееха да прекрачат, размахвайки ръце, тояшки срещу кучетата. О, бре! Ош, бре! Легнали на предните си нозе, Двете зли кучета припълзяваха все поблизо към тях и лаяха диво с разголени зъби. Дона ги прогони и въведе в къщи двамата мъже. Брей! Ще ни разкъсат! Въртеше очи Кузо, задъхан, с побеляло влажно лице. Не съм виждал такива кучета. А то едното уж ни познава. Седнаха. Какво има? Попита Дона. Те и двамата дълго гледаха върховете на опинците си, шариха стояшките си по пръстения пот. Най-сетне Мирче блъсна с лакът другаря си и каза срамежливо, «Тоя ме накара да дойдем». После пак го блъсна, говори де, да. «Друг път човек не може да те спре, като празна воденица тропаш». Кузо се размърда на триножното столче, запъшка, почеса се тук и там и най-сетне езикът му се отпусна. Учителке, аз дойдох прошка да искам от Велко, от тебе и от Стрина Ордена. Голем грех извърших. Предадох Велко на турците. Той си поедах издълбоко и гласът му изтъня. Голем грех извърших. Прошка искам. Ама болеше. Учителке, като по сърцето да ме биеха, умирам си, рекох, месата ми ще окапят. Било каквото било, Кузо, рече Дона хладно. Ръцете ще му целуна на Велко, продължи Кузо. Ще го моля да ми прости. Голем грех. Ама болеше, учителке болеше. Ех, остави сега това, кузо, махна с досада ръка Дона. И беят е видал велко на дълги рит. Той я погледна един миг внимателно. Сетне и се успокои и заговори със своя си глас. Така е, учителке. И беят го видал. Ама аз трябваше да си мълча. Както не казах, че двамата сте в гората, а знаех, че сте в гората. Да не бех казал аз, че е избегал с комитите, велко можеше и сега да си бъде в къщи. Немаше да иде в четата. Ти откъде знаеш, че Велко е в четата? Намръщи се Дона. Знам, знам, учителке. Усмихна се сладко Кузо. То, кажи го, целото село знай веке. Навън се чуха стъпки. Дона пошепна бързо. Мълчи. Ще чуе майка. Ще се разтревожи влезе Стрина ордена с сноп поздрави гостите и приседна пред огнището да пали огън. И Кузо реши да, промени разговора. Знаеш ли, учителки, четата ще убие добра Лозанова. На смърт Дона втренчи в него очи. Как тъй ще я убие? Добра е осъдена на смърт. Селото се оплакало на четата и четата решава на смърт. Добра прибира Селим Бея, той повеке заради нея идва тука и е нечестна жена, срами селото. Стрина ордена спря да раздухва огъня. Ами, ами, бесна кучка е тя. Добра, добро да не види. И пак се наведе на огнището. Остави, Кузо, тия е приказки, рече строго Дона. Това не е наша работа. И добави нетърпеливо. Това ли имаше да ми кажеш? Сега пък Кузо блъсна другаря си слакът. лакът. Мирче не дочака втори удар и започна отдалеко, предпазливо разумно. Дошли сме учителке и по работа, но рекох да се изприкаже най-напред кузо, та да млъкне. Хакха, изкашля се той и продължи. Ние, учителке, ти знаеш, работихме в гората и добра работа бехме започнали. Но не биде късмет. Ето, разтори се, без велко не може да върви. Ние, учителке, ти знаеш, бехме започнали орташки. Делихме си честно и сметките ни са чисти до последна пара. Сега хак, като заминал Велко, и той си знае кога ще се върне, рекохме да дойдем при тебе, учителке, с тебе да си подумаме. В гората, учителке, останаха още трупи, има и малко още бичени дъски и гради. А преди това, ти знаеш, Велко, добър му час, Насече доста дърва за горене и за въглища. Ето, учителке, с тебе да си подумаме. Какво ще кажеш? Ние скузо да вземем да прекараме дъските, градите, дървата в града, да ги продадем. Ще дадете и вашите добичета. Може да горим и въглища, и останалите трупи може да избичим по-нататък. Каквото е готово за продаване, ще го прекараме в града, ще го продадем. Ти знаеш как беше по-рано. С Велко, но сега ще бъде на три. Каквото вземем, ще го делим на три. Две за нас двамата скузо, и една за вас. Дона слушаше разсеяна. Мисълта й беше при добра. Но сетне се заслуша в еднозвучния глас на Мирчела Жански. Тия двама люде искаха неусетно да й хвърлят примка. Тя каза, нищо не знам аз без Велко. Нищо не ми е говорил. Като си дойде той, с него ще приказвате. Мирче я погледна изненадан, но продължи. Право е. По-добре да си беше Велко тука. Но той не е тука и не се знай кога ще си дойде. Времето минава, дървото в гората се разваля. Дона дигна към него очи. Добре, Велко може и да позакъсне. Но как делиш ти, Мирче? Защо на три по-равно? Ами нали Велко е секал тия дърва, дето искате да продавате вие. Може, но както по-рано. Половината за нас, другата половина за вас. И това е много за вас, че вие какво? Ще натоварите дървата и ще ги откарате в града. Мирче и Кузо не очакваха такъв отговор. Какво знае, мислеха си те, една жена като учителката. Все пак Мирче направи още един опит. Така е, но ако не ги дигнем ние, Дървата ще изгният. Нека изгният. Тогава двамата хитреци побързаха да се съгласят с Дона. Най-напред, разбира се, Кузо. Мирче, ти наистина много тънко я предеш. Заради велко и заради учителката аз ще прекарам дъските да и дървата в града, ще ги продам и за себе си нищо не искам. Не. Поклати глава Дона. Каквото ти се пада, ще си го получиш. Тъйде, но такава е приказката. Нека бъде както ти казваш. Учителке, отсече и мирче. Още утре ще почнем, че да не ни попречи нещо беят. Ще дойдем рано утре за вашите добичета. Хайде, седете си со здраве. Дона излезе да ги изпрати чак до пътеката поради кучетата. Спря се за минутка в началото на пътеката, а те двамата слизаха надолу стояшките си. Какъвто беше дребен кузо, и като накуцваше сега, изглеждаше още по-жалък. Другият, Мирче, важно, мъдро, отмерваше стъпките си. Вълна на гордост обля сърцето на младата жена. Не е като вас двамата моят велко. Поклати тя едва едва глава. Той тръгна с пушка в ръка и с планините. А вие? Тя бързо с досада се обърна и се отправи към къщи. Още като чудона, че кучетата вън радостно скимтяха и полайваха. Сърцето й замря. Велко. Тя скочи, озърна се, стъмваше се в стаята, беше вече тъмно, трябваше да запали ламбата, но се спусна към вратата. А той беше вече там. Добър вечер! Как чудно прозвуча гласът му! И както винаги, тъй близък, тъй познат и мил беше той глас. Дона запали малката газена ламба с потрепващи пръсти и се обърна пак към него, да го види на светло. Той същият, но и колко много се бе променил. Оръжието, пушката в ръка, патронтаж на пояса, дръжките на револвер и кама, други два патронташа на кръст през гърдите, подкарали коси и под дебърско капе, гъста, остра четина по лицето. Само очите са съвсем същите и усмивката му. Велко и все пак някакъв хладен, Чущ непознат полахия удря в лицето и тоя полахи иде от него. Сам ли си велко, колко е тих гласът ти, не може сякаш и сама да го познае. Не! Целата чета дойде, но другарите останаха в училището. Там ще нощуват. Той изви някак смутено очи. Лека руменина, сетне по-гъста обагри. И нейното лице. Ще си бъдат сами. Но тя бързо облада вълнението си и каза с неочаквано строг глас. Не, Велко, Иди им кажи да дойдат всички тука. Почакай, да знаеш, че и ти ще нощуваш с тех тука, в големата стая. Ти ли поиска да останат в училището? Не се ли засрами? Не, не! Воеводата рече, иди си, веле, в къщи, ти си, ти си женен човек. Аз рекох, иди, иди им кажи да дойдат. Ами те ще ти се смеят. Той се обърна мълчаливо и срещна на вратата майка си. Тя носеше почерняло котле с мляко и смутено го премести в другата си ръка. Върна ли се Чедо? Да, майко. Той се наведе да й целуна ръка, а тя го разглеждаше при слабата светлина, все по-очудена и после каза. Ама ти, ти си станал четник. Да, майко. И побърза да излезе. Другарите ми са тука. Отивам да ги доведа. У нас ще нощуват. Той отмина, а старата жена стоеше неподвижна пред вратата, сетне мълчаливо влезе в стаята. След една-две минутки тихо продума. «Защо не ми казахте? Да не те тревожим, майко!» отвърна Дона и бързо додаде. «Не можеше иначе, майко!» «По-лошо би било да стои в къщи!» «Ще го уловят, ще го изедат проклетите турски кучета!» «Майко, майко!» повтори старата жена и негли не чуваше снаха си. «Майко!» Огън да те гори, що се роди майка да бъдеш. Това е да бъдеш майка. Гласът ти се задави в сълзи. Вън лаяха и двете кучета, чуваше се и гласът на Велко, който ги усмиряваше. Стаята скоро се напълни с въоръжени мъже. Четата сега се състоеше от 12 души заедно с Велко. Дона им стопли вода, приготви им вечеря и докъсно пра техни дрехи заедно с три на ордена, която все подсмърчеше и час по час изтриваше сълзите си с края на черната си забратка. Секретарят на четата на няколко пъти се опита да подхване разговор с някогашната си ученичка, но Дона отвръщаше накъсо на въпросите му. Беше вече доста късно през нощта, някои от четниците спяха. Жадният стоеше вън, на пост седяха още будни Марко Чендов, Наумов, Велко и Китан Штъркот. Дона каза на свекърва си, «Майко», Нема вече какво да вършим. Стига за тая вечер. Иди си, легни в малката стая при мене, да си почиваш. След малко ще дойда и аз. Ами, ами, Велко, Велко тук ще спи с другарите си. Дона бързо се обърна към войводата, погледна и на Умов. Искам да поговоря с вас, ако ми позволите. Тя стоеше права срещу четиримата мъже, с строго лице, скрила под престилката ръце, Прокиснали от прането. Сякаш и сама да си внуши повече кураж, тя додаде. Защо да не заговоря и аз, щом целото село говори, тъй и козуниклев. От него научих. Кажи да видиме, учителке, що има, рече войводата спокойно и току на пръсти в гъстата си брада. И през ума не му минаваше какво искаше да говори Дона. За добра Лозанова, каза тя веднага. И войводата и Наумов и Велко бързо се спогледаха и се раздвижиха по местата си, сякаш от еднаш им стана неудобно, където бяха седнали. Дона продължи. Говори се, че искате да я убивате. Селото искало и вие, четата, ще изпълните волята му. Аз не знам дали е верно това. Така чух. Добра Лозанова била развратница, тя привличала тук Селим Бей, била големо зло за селото. Преди близо една година, скоро след като дойдох аз в рожден, дойде при мене тая жена и поиска да й напише писмо до мъжей. Тя ми казваше какво да пише и аз пишех. И сега ме боли сърцето, като си спомня за нейното писмо, за това, което ми каза да пише на мъжей. Той е виновен, а не тя. Оженил се за нея и заминал. Оставил я с майка си, родила и дете по-късно. Тя е млада, хубава. Той си живее там както си иска. Пращай и по некоя пара, но само това ли е нужно? Тя го моли да се върне при нея. Всички горбачи се връщат да видят семейството си, само той, Лозан Конев, не си идва с години. Тя го моли да дойде и да я спаси. Обикалят я всекакви люде. Искат да я погубят. Тя е слаба жена. А всички искат да я тласнат в пропаст. Тя е лоша, знам аз, и на мене искаше да напъкости. Но по-лоши са тия, които са я бутнали в калта, мъжът и най-напред и всички, които са се навъртали около нея. Мнози на сега и се сърдят и искат главата й. Та кои ще я защити? Еднаш са я бутнали в калта, сега ще я съдят. Какво може да им стори тя? Слаба жена, самичка на тоя свет. Защо казвате, че тя привлича Бея? Той е изедник, идва за гората, идва да преследва и други жени в рожден. Знам аз добре. И Велко знае. Ами какво ще стане с детето й? Не, вие добре помислете, ако наистина сте решили да правите нещо с тая нещастна жена. Тя е виновна, тя е лоша, знам, но други са по-виновни. Тия, които искат главата й. Тя е виновна, но повече от глупост и от слабост. Ако тя е грешила, с кого е? Грешила, къде са тия, с които е грешила? А вие ще сторите голем грех, ако посегнете на нея. Помислете. Получете я, заплашете я, но не й вземайте живота. Това исках да кажа и сърцето ми няма да се примири пред такава пакост, да се погуби една слаба жена. Един след друг четиримата мъже бяха навели глави и я слушаха мълчаливо. Дори един от заспалите преди това четници се бе приподигнал на лакът, и също слушаше внимателно. Дона млъкна и след минутка се обърна на към стайчката си, както беше с ръце, скрити под престилката. Чендов подигна глава и каза «Почакай, учителки!» Той хвърли към нея бърз внимателен поглед. «Ти си наша сестра и ето секретарят нека ти обясни работата». Наумов още преди това се бе загледал в нея и като че не можеше да познае някогашната си ученичка, същата към която до преди няколко минути се бе отнасял с нескрита благосклонност, но с едно свойствено мъжко високомерие. Та това ли беше тая същата Дона Крайчева, дребничкото бедно момиче, което бе дошло в тая планинска пустиня да учи на писмо рожденските деца, за да изкарва прехраната си? Сега тя изеднаш израсна пред него. Това вчерашно девойче се бе превърнало в зряла, умна жена, която храбро се застъпваше за друга една жена и негли за целия женски род. Тя говореше просто, но се чувстваше голяма сила във всяка нейна дума. Като го подкани войводата да говори, на умов стана прав. Беше му неудобно сега да говори с Дона Седнал, докато тя стоеше права пред него. И започна с такъв тон, като че ли се извиняваше за нещо. Виж какво крайчева! Ние в случая действаме според един по-скоро обичаен закон у нас, който е наистина много строг, но народът го прилага без милост сега чрез нас, а понекога и направо. Тая добра е развратница, големо зло за селото и срам. Целото село твърди това и доказва. Има и друго. Ние, като организационна чета, преследваме предателството спрямо народното дело, а добра Лозанова дружи с турците и сигурно предателствува и в единия, и в другия случай наказанието е едно смърт, явен разврат. Ето по оплакване на цело едно село се наказва със смърт. Предателството също се наказва със смърт. Това е закон и се прилага строго. Имаме решение и от нашето началство. Околийският комитет в града и от окръжния комитет. Той чувстваше, види се, че имаше нещо несигурно, фалшиво в приказките му, в тона му, и все ръкомахаше, приглаждаше дългите си коси, чупаше вежди. Най-сетне млъкна. Дона почака една минута, дали няма да продължи той. Притисна ръка на гърдите си, тъжно приведе. Очи, развратница. А ще накажете ли всички тия, които са развратничили с нея? Да не би тя насила да ги е разваляла. Винове ли е мъжети, които я е изоставил да попадне в грех? Селото за него нищо не казва. Предателство. Извършила ли е добра предателство? Вие не знаете. Казано е само, добра сигурно предава на турците. А може и нищо да не предава. Не знам какво да каже повече. И да ви моля, нема да ме послушате. Смилете се поне над детенцето и ще остане без майка и баща. А и то е клетото, момиче. Тя се обърна и влезе в стайчката си. Тихо затвори вратата след себе си. До късно през нощта Дона чуваше от леглото си гласовете на мъжете отвъд, неясни през затворената врата. В леглото до нея спеше свекървай, тя го усещаше до себе си кокалестото старческо тяло. Тихо стенеше старата жена в съня си. Дона стискаше очи да заспи и в съня си плаче за него, за Велко. Пуста майка, аз нема да плача, нема да плача. И тя стискаше очи, за да спре сълзите си. Не усети кога бе заспала и когато се събуди. От малкото прозорче ти надничеше избеляло утринно небе. Леглото до нея беше празно. Стрина ордена бе станала рано и бе излязла. Чуваха се гласове в съседната стая и Дона веднага позна между тях гласа на Велко. Скочи и бързо се облече. Вън я посрещна на умов, с мокро лице и мокри коси, скърпа в ръце, с запретнати до лактите ръкави. Какви бяха тънки ръцете му, само кости и жили, и целият беше сух и спит. Дали се крепеше душата му, откъде идеше тая сила у него, че и той ходеше като другите четници с пушка, с патронташи, с револвер, а носеше и една голяма кожена чанта с книжа, архивата на четата. Но и да се намираше тая сила у всички тия люде, да изоставят своя дом и близките си, да бродят из планините, често гладни и жадни. Преследвани и винаги в смъртна опасност. утро! Бодро я поздрави бившият ти учител и продължи, бършейки ръцете си. Решихме с нощи да отложим изпълнението на присъдата. Ще помолим и началството околийския комитет, съвсем да я отмени. Ще те послушаме, ти разумно говориш. Ще изпратим некого да каже на оная жена да си събира ума, че пак ще дойдем некои ден и тогава наистина ще й вземем главата. Ако не се поправи, не ще можеш вече и ти да я спасиш. Това е. А сега ние си тръгваме, макар и посред бел ден. Гората е близо. Малко по-късно. Четата си отиде, но велко остана. Войводата сам му разреши да остане два дни в къщата си. Зеленото горско клонче, което Борис Глушев си донесе в бащиния дом, започна бързо да вехне, градският въздух не му понасеше. Растажи се ружа в града, в новия си дом. Не можеше да се начуди цяла преспа, като чу, че синът на Лазар Глушев си е довел невеста Селенка. Най-напред всички се чудеха и питаха къде бе намерил Борис тая селска девойка. Опасно беше да се разчуе къде се бе губил Борис толкова време и старите глушеви казаха на няколко пъти пред чужди люде, че той видял ружа на пазара. Видял я и си я харесал подигаха рамена любопитните люде, но и престанаха да питат как бе намерил Борис невестата си. Венчаха се двамата млади набързо в по-старата градска църква и гледаха да мине сватбата им без голям шум и веселби, но любопитството към тая необикновена сватба беше голямо сред преспанци. Тръгнаха приказки. Едни ги измисляха, други ги разнасяха из града, а намериха се някои да ги занесат чак в глушевия дом, Богата била много селенката, баща и големо има не открил. Затова я взел глушивият. А Минели и баба му, спомниха си някои, се омъжила за прост селянин. Ето и тая, крайчевата, не ли му е братовчетка? И тя се омъжи на село. Тегли ги селската кръв. Поизбързал с нея даскалът, та комитетът го принудил да я вземе за жена. Дочуй ружетия злобни думи и още повече се сви сърцето й а то още преди това се бе свило и превило от страх пред новия живот. После и тетка и бисера помрачи нейната радост. Оговорили бяха да дойдат за сватбата само домашните люда на а тетка Бисера доведе всичките си роднини от Дебрища, пък и от други села наоколо. Напълни се целият двор на глушевци със селяни, улицата се задръсти с селски кули. Глушевци приеха селските си гости с чест и почит но пак тръгнаха приказки. Яли и пили селяците като разпрани. Кафето глътвали на два пъти горещо. Изпоцапали килимите на глушевица с опинците си. Напълнили къщата с въшки. Изпомърсили двора и градината. Наистина позамири са глушевата къща на кожуси и опинци, ама нали мнозина от преспанците бяха заченати с тая миризма или дедовците и бабите им. И после ядоха и пиха доста селските гости, но те си бяха донесли всичко от село и колкото ядоха. Толкова и остана в зимника на глушевци и брашно, и масло, и сирене, и яйца, а кошарникът им се напълни с кокошки. Ядоха и пиха селените, веселиха се от сърце и се радваха, че тяхно девойче се издигаше до първите люде в града. Срамуваше се от техните грубости ружа, но и я болеше сърцето, когато се подбиваха гражданите с тях незаслужено. Най-сетне те си отидоха, отида си с тях и Кузман, но тетка Бисера остана. И тък му тя отрови най-много първите радости на младата невеста. Започна да се върти все около сватята си Глушевица. И навсякъде да надникне с дългия си нос, във всеки ъгъл на къщата, всичко да огледа със своите замръзнали очи и все току криви тънките си устни. Не зачитайки сватята, отида и на свата си каза, както бяха седнали еднаж да се хранят всички. И свате да не карате наше ружа да работи много. Тя не е свикнала. Не ли аз съм и като майка, жално ми е за нея и се си я пазя. Ружа цяла пламна, както седеше на мястото си. Какво приказва тетка й, кога не бе работила ружа всичко в къщи? Какво имаше на ум тая жена? Изглежда да покаже, че племенничката й е галена, изтънчена мома, да покаже и себе си. Е, е, сватя, позасмя се Лазар Глаушев. Защо сме си я взели ние селско чедо? Ще ни служи тя. И на нас, старите, ще полей вода да си умием ръцете и на мъжа си риза ще ушие. Не разбраше гата тетка бисера и още повече се разпали. Е, то се знае и свате, женската челят за чужди люда се ражда. Никой на трапезата нищо не й отговори. Борис я гледаше с засмени очи, Смешна му беше тя и нямаше какво да й каже. Ала очите на младата жена бяха пълни със сълзи, не смееше да ги подигне. Засрами се тя много заради тетка си. А тетка Бисера все такива приказки измисляше, неуместни и глупави. И все ще изникне, където не е мястото, ще се намеси, където никой не я кани. Започна да обикаля и съседите, тръгна и породнините на глушевци ходи дори да нощува Оманда и Нона, тетките на зете си. Завързваше жената роднинство и приятелство. И навсякъде проклетата ще подметне нещо за сватовете си. Дотегнах им, виждам. Май не веке. Но аз нема да, оставя ружа току така в чужди ръце. А никой не бе и казал ни половин дума на криво. Такива ли люде бяха Лазар Глушев и Ния Глушева. Засрами се ружа в новия си дом, загуби тя гордостта си пред новите си люде и все плачеше нощем на рамото на мъжа си. Отиде си най-сетне тетка бисера, но в сърцето на Ружа остана някакъв страх, някакво мъчително стеснение пред свекера и свекървата, пред роднините им, а дори и пред Бориса. Тя и преди това едва бе надвила страха си пред новия си живот. Всеки ден и се случваха дребни незгоди, които бодяха като злитра на сърцето й, караха я да се срамува и да се мъчи. Цяла мъка беше за нея, докато се научи да се храни на градската трапеза, да държи вилица в ръката си, да не стиска в шепата си всеки залък, да не мляска като дъвче. Така беше в много още всеки дневни дреболии. Тя беше винаги на штрек, да не сбърка нещо и не можеше да се успокои, да отпусне сърцето си. Учеше я на всичко ние и колко внимателна беше тя винаги, но селското девойче усещаше с болка и най-малката бележка. Обичаха я свекърът и свекървата и най-напред заради Бориса, но и защото беше хубава, свенлива и чиста, а Ружа се чувстваше пред тях като виновна, като да бе направила някаква голяма пакост. Дойде и това със селската и руба. Венчаха я в селската и носия каза, че не иска друго облекло. И Борис не искаше да се облече тя в градски дрехи. Като сложиха невестинския венец и булото на главата й, не можеха да се нагледат людата на нейната хубост. Е, нека походи тя още някое време с рубата си, щом така е свикнала. Но като минаха двайсетина дни след сватбата, ние каза и пред мъжете да повикаме Тързия за руже. Ще ни донесат и платове, все какви да изберем ами да си я направим веке гражданка. Ружа само наведе глава и нищо не отговори. Почака още някое време ние и пак заговори за градско облекло. Не може веке тъй, Ружи. Ти в града живееш веки. Хубави ти са дрехите, но гражданките не носят такива дрехи. Ще повикаме тързия и заедно ще изберем най-хубави платове. Неща майко, отговори Руже. Настана цяла мъка за всички. Не знаеше как да успокои невестата си Борис. Не беше само заради селските й дрехи, а голяма мъка се бе насъбрала в сърцето й, наранена беше и селската й гордост, тъгуваше тя за селото си. Не можеше да свикне с новия си дом, с гражданския живот, да се сроди с новите си люде, с всички тия градски люде. Руже галеше я Борис. Мама и татко много те обичат. Не виждаш ли? Всички те обичат, кой може да не те обича, руже. Още повеки ми тежи нещо, като виждам, че са добри, че ме търпят. Така отговаряше тя. И много се разтъжи, посърна. Лицето й побледня, руменината по бузите и се събра на петна. Най-сетне Лазар глушев каза на сина си. Идете за некое време сега през летото в дебрища. Нека постои там в родното си место, Руже. Не се забравя лесно родният дом после, като се върнете, тя ще свикне по-лесно с нас. Борис послуша баща си. А Ружа, като се прощаваше с двамата стари люде, обляса сълзи ръцете им. Тъжно и беше за тях, но тя не се върна вече в техния дом. Разцъфтя се отново Ружа в родното си село, разведри си и пак се появи на устните и нейната постоянна усмивка. Загадъчна. Не знаеш точно какво значи тя, но е все за нещо хубаво. Кузман Велянов посрещна младите люде с голяма радост. Той много се гордееше със своя градски зет, но и не му беше чудно, че Ружа си намери такъв мъж, щом беше такава хубавица и такава умна. Весело подскачаха около кака си и двете по-малки деца на Кузман, а тетка Бисера доста се понаду. Такъв зет, гражданин и богатски син, ама пак на Кузмановата врата дойде. Но и тя беше по-своему доволна имаха няколко овце, малко земица, с две по-малки деца в къщи, хранеха двамата калфи и чирака в Дюкяна. Работа имаше много и като отида Ружа в града, всичко бе останало само на нейните ръце. Сега Ружа пак подхвана своята работа и дори с още по-голямо усърдие, от радост, че се върна в бащината си къща. Очите на Борис Глушев бяха винаги отворени за хубостите в живота, а хубост има навсякъде по небето и земята в човешкия живот. Сружа той говореше и за книгите си, и за своите размишления за едно и друго. Тя беше умна и схватлива, макар да не разбираше всичко от неговите думи. Тя разбираше и бе познала много от простите и важни неща в човешкия живот, които са в основата на всяка здрава размисъл. А се заглеждаше и в книгите му, сама искаше да чете. И да говори с Него за прочетеното. Те прекарваха радостни, спокойни дни. Тък му такава спокойна радост лъхаше от всяко движение, от всеки поглед и дума на младата жена. Човек се чувстваше с нея винаги сигурен за всяко нещо. Това беше тихо и дълбоко, всеобладаващо щастие за Бориса. Щастлив беше Борис и в другия живот, в живота си за другите и между другите. Люде, преди той познаваше дебрища само между стените на Кузмановия дом. Сега ходеше свободно навсякъде. Какъвто беше приветлив спрямо всички, той бързо спечели сърцата на селяните, макар някои и сега да го поглеждаха изпод вежди и не можеха да се начудят на женитбата му с една селенка. Той се спираше при старите люде, дръпваше весело штръкналите коси на децата, влизаше във всяка къща, Приемаше просто и сърдечно подадения му черен селски залък. Умееше да се радва на всяко нещо и да предизвиква радост в чуждото сърце. Селените казваха за него Харен човек. И заружа той от добро сърце, а те бяха като деца, свроден усет към всяка истина и към всяка лъжливост. Тая година един от учителите напусна дебрища и оставаше като класен учител само Милош Банков. Тогава се заговори по селото за Кузмановия зет, да стане даскъл в дебрища. Заговори му и сам Кузман, но отдалеко, да не помисли зетят, че той иска да го върже за себе си, пък и кои ще се съгласи лесно да дойде от града в село. Борис и сега си спомни думите на Делчев за селото, но все още поклащаше глава неопределено. Той попита невестата си, кога ще си се приберем, Руже, у нас, не още малко, Отвърна тя, а очите й бяха пълни с молба и страх. Да постоим тука още некое време. Но Борис жалеше и родителите си. Останали бяха сами старите люде. И той поклащаше глава неопределено. А дебрища беше доста живо село, най-голямото село в железник. Тук имаше и малка чершия, ставаше пазар, всеки вторник за по-близките села. Спрепитанието беше трудно нямаше препитание за всички, планинско село беше, земята беше малко, не даваха и горите наоколо хляб за толкова люде, мнозина от по-младите мъже ходеха по горбет в Цариград, в България, във Влашко. Но като се връщаха горбечиите, донасяха в дебрища и някои градски привички и склонности. От някое време в селото имаше Мюдюр 89, който управляваше селата по целия железник дойдоха с него един мемур, 90 и десетина пти из Чулшин. Две години по-късно турците направиха в Дебрища казарма. Настаниха там Аскер с един юзбашия и двама мюлезими. Това не беше по волята на Дебрищани, но тях никой не попита. Мюдюринът си остана същият, като да бяха го забравили тук. В 89 Мюдюр, управител на по-малък град, на част от околия, 90. Мемур – чиновник. Дъбрища дойде с жена си, имаше и едно около 12-годишно момче, но то беше гърбаво и все болнаво. Наеси е си той къща на края на селото. Друга къща заеха на селския площад и там беше мюдюрството. Там живееха Мемурът и Чулшинът с другите за птията. Мюдюрицата не излизаше от къщи, а ходеше да й прислужва една селенка. Туркинята знаеше само своя си език, но Дебрищанката, която отиваше всеки ден у нея, разправяше по селото за живота в Мюдюровата къща. Никой в Дебрища не бе виждал Мюдюрицата, а Дебрищанката разправяше. Млада е още и хубава. Кадъна. Бела с големи очи. Нищо не работи, само седи и коя знае, що мисли по цел ден. Загледа се през прозореца и с часове не се помръдва, детето й се около нея. Като го приспи, седне до леглото му и плаче, сълзите и сами кът жали тя за детето си. Невесела жена и кои знай какво е още на сърцето. Всичко е оставила на мене и като седне да яде, по две залъчета. И детето й е такова, но то е болно. Ама и мюдюрат е такъв. Сина Нефенди, мюдюринът, беше също млад човек, сух, малко попрегърбен ходеше с доста увехтели дрехи, колената на панталоните му бяха издути, сюртука си закопчаваше отгоре до долу. Кои знае откъде бяха научили това дебрищани? Казваха, че бил учен човек и че султанът го изпратил в дебрища повече като на заточение. Никой не знаеше дали беше доволен или недоволен тоя човек от съдбата си, но еднаш бе казал, «Хавата е добра тук за момченцето ми. Види се, и той жалеше много гърбавото си дете. Ходеше все с наведени очи, приказваше тихо, с глух глас, научил бе и няколко нашински думи. Рано всяка сутрин в определен час отиваше в мюдюрството. Стоеше там до късно след обед, пушеше цигара след цигара, изпиваше и по три-четири кафета рядко ще влезе при него дебрищанец или друг някой от околните села за някаква разправа и Мюдюринът седеше по цял ден сам в канцеларията си. И може би беше по-доволен от тая си самотия, тъжен човек беше и той, огорчен, като да бе рухнало нещо в него. Учителят Милош Ванков трудно се сдържаше да не каже какво мисли, а бе влязал, той еднаш и при Мюдюрина. Едно от заптиетата бе набило двама негови ученици, Иванков бе отишъл да се оплаче. Те започнаха разговор, а Ванков и пред него не се сдържа. Турция, каза той от 500 години, не е помръднала ни стъпка напред. Всичко гни е в нея. Ако има някой да се борят против властта, те не се борят толкова за свое царство, колкото се борят за напредък и свобода. Мюдюрът му отговори стихия си глас. Не мислете, Даскал Ефенди, че всички други в Турция са доволни от безредието и неправдите в нея. Борете се, Даскал Ефенди, каза му направо турчинът. Но не дейте с оръжие и с кръв. Такъв човек беше сина на Ефенди и кой знае как бе станал Нюдюрин на такова място като железник. Но чулшинът му Хасан и неколцина от заптиетата му бяха голямо зло за дебрищани. Също и другите заптиета, те пък бяха вечно гладни и жадни. А още по-голяма беда за дебрища беше аскерат. Като дойдоха още първия ден, войниците се пръснаха из селото, влизаха по дворищата, задигаха каквото им попадне за ядене, преследваха младите жени. Тогава ходиха селските старей при Мюдюрина, а той ги изпрати при юзбашията в казармата. Юзбашията прибра аскера си и беше строг, биеше войниците с камшик но и сега някой от тях влизаха в селото. Аскерът често отиваше да гони комити и с планините, и тогава селото биваше по-спокойно, ала като се случеше комитите да убият някого от войниците, връщаха се те още по-зли, та дебрища ни държаха портите си затворени. Откакто бе дошъл Аскер в дебрища, млада жена не смееше да излезе сама ни по селото, ни по нивата или в гората. Не беше страхът само от простия Аскер – по дворищата се заглеждаха и тримата забити 91. Подмамил бе единият една млада невеста и тя бе почнала да го пуща в къщата си. Но той е срам за селото не продължи много Йоля Ядрев, селският двойвода, уби блудницата сред двора и, а друга такава жена не се намери вече в дебрища. Кузман Велянов, Милош Ванков и Йоля Ядрев бяха комитетските ръководители в селото. Йоле Ядрев беше овчар, повече с овци и кози се занимаваше. Имаше кошара в планината, но за комитетската работа всякога оставяше и овци, и кошара. Имаше той шест деца и само две от тях бяха поячки, помагаха му до някъде, когато правеше сирене или събираше зимна храна за овците. Каза му някой за тия шест дребни деца: Абре, Йоле, ти къде с тия шест деца, сиромах човек си? Не е шега комитетската работа. И в затвор можеш да попаднеш, и турците може да те убият. Ами тък му за тия деца, бре, люде, работя аз с комитета. Да видят те поне бел ден. Може аз да не дочакам, но като се освободи Македония, такова време ще дойде, че никой гол и гладен нема да остане. Около тях тримата се събираха и други млади, пък и по-стари мъже в дебрища, тях слушаха за всичко, а някои отишли по горбет в писмата си до своите люде, най-напред за тях тримата ще пишат поздрав, 91 забит, офицер, наравно ги слагаха с баща си и майка си. То беше заради организацията. Такава чест и обич имаше тя у всички. Не бяха се клели всички в дебрища да служат на комитета, но всички бяха готови да служат и служиха, щом станеше нужда. В селската чета влизаха 20 души не беше нужно повече. Като се заговори по едно време да се нападне казармата, наскачаха готови за тая работа почти всички мъже в дебрища, кои с пушка, кой с се секира. А някой и тъй с голи ръце. В такова място и сред такива люде попадна сега Борис Глушев. С Милош Ванков той и сега често водеше дълги разговори, те двамата не се насищаха да приказват и спорят. Ванков все носеше книги, отваряше ги, тупаше с ръка по отворените страници и викаше «Виждаш ли, виждаш ли какво пише тук? Ти не си чел това нещо. Ти все със своя ум седиш за всичко, а един човешки ум е малко за големите проблеми». Писали са хората и са мислили «На, че ти». Борис вземаше послушно всяка нова книга, четеше я усърдно и после те двамата викаха и спореха за нея. Един път Ванков каза на Бориса. В некои отношения ти приличаш на съпрузите Ничови, Еснафин и егоист си като тех. И ти като тех над всичко поставяш своята драгоценна личност. А в живота важно е масата колективът. Нашият народ не е ли един колектив? Разбира се, но ти всичко виждаш със своите очи, а трябва да се слееш с колектива, да изчезнеш с него. Значи и да изчезна като личност. И това няма да е голема загуба, но аз ти казвам да поставиш колектива над своята личност, която не може да съществува без него. По-други бяха разговорите на Борис с Кузмана Велянов, Сиолета Ядрев и с други като тях. Чрез тях навлизаше все по-надълбоко в народното дело, в самия народ, в душата му. Той ходи на няколко пъти в града, за да види старите си родители но към края на лятото даде съгласието си да го условят за учител в Дебрища. Към края на август Милош Ванков получи от Околийския комитет бързо шифровано писмо, с което му се съобщаваше, че към Железник се движи голяма върховистка чета, дошла от България. Околийският комитет нареждаше на ръководството на Железнишкия район върховистите да бъдат обезоръжени и върнати назад или, в случай на съпротива, да бъдат унищожени. В писмото се съобщаваше също, че е дадено нужното. Нареждане до двете чети, околийската и полската, които да бъдат засилени и от милиция. Ванков веднага изпрати куриер, за да влезе във връзка с околийската чета, а още рано на другия ден получи съобщение, че в гората Летница, близо до Дебрища, беше Гюре Павлев с четата си. «Ще дойда и аз с тебе», каза Борис Глушев на Ванков. «Заедно ще гоним върховистите». «Не», отвърна рязко Ванков. Не са нужни там двама даскали. Един стига. Ще вървим си Оля Ядрев и на колцина от селската чета. Ще вземем люде и от другите села. С пушки. Ванков обуопинци препаса патронтаж, взе пушка. Борис го гледаше очуден, свикнал бе да го вижда повече с книга в ръка. За два дни в гората Летница се събраха двете чети, надоидоха малки групи въоръжени селени, та цялата дружина нарасна на 50 души. В същото време непрекъснато сновяха куриери и съгледвачи, които следяха движението на върховистката чета. Дойде вест, че върховистите бяха навлезли вече в железник и се бяха настанили в село Мурени на около 3 часа път от летница. Те бяха 22 ма и ги водеше българският поручик Димитров. Даскале, каза околийският воевода на Милош Ванков. Ти ще се разправяш с них. Дошли са синковците майчини да освобождават Македония. Пак ако нещат да разберат от дума, ние с Гюрета ще ги наредим. Гьоре Павлев гледаше мрачно пред себе си и нищо не продума. Секретарят на Умов рече развълнуван. Не са тръгнали те за доброто на Македония, що ме против волята й. Но дано не се стигне до кръвопролитие. Дружината тръгна за Мурени, след полунощ пристигна до селото малко преди да се раздени. Другарите на Ванков срещнаха в тъмнината двама тамошни люде, които бяха излезли да посрещнат засилената околийска чета, както бе оговорено чрез куриерите. Какви са тия люде, офицер бил войводата им. Ама да ги видите само. Започна единият от муренците и гласът му потреперваше. Още не са влезли в селото и вие, велят, всички сте предатели. Хванаха нашия селски ръководител, Силяна Размов. Вързаха го, ще го колят. Село Мурени беше в едно дълбоко долище, обградено от три страни с гористи стръмнини и върховистите бяха сложили часовой само по пътя за града. Засилената околийска чета обезоръжи часовойте, влезе незабелязано в селото и обсади здраво трите къщи, в които се бяха настанили върховистите. Селените веднага бяха усетили четата на излязоха. Мнозина и всякаки помагаха, а неколцина излязоха с пушките си и се присъединиха към нея. Милош Вънков, Наумов и Йоля Ядрев влязоха направо в къщата, дето беше войводата на върховистите с петима свои другари. Тъмно беше в ниската каменна къща и едва когато Вънков, Наумов и Ядрев влязоха в стаята, дето спяха шестимата върховисти. Чу се сърдит, но ясен, сякаш детски глас. Кой е бре? Кой влиза? Раздвижиха се много люде в тъмнината, дочу се подрънкване на оръжие и после се чу строк, заповеднически глас. Я, запалете веднага светлина. Не сме лоши хора, рече Ванков. Някой се опитваше да запали кибрит, но една от жените в къщата влезе с запалено газениче, като го засенеше с ръка. И го сложи на една ниска поличка. Сега Ванков се намери срещу един млад и доста висок мъж с ниско остригана глава, с големи тъмни очи и дълги поразрошени мустаки. Той стоеше насреща с изпъчени гърди, взел набързо в ръка револвера си в кожен кобур с широк ремък и не личеше, че току-що се бе събудил. Очите му проблясваха остро при слабата светлина, която трептеше колебливо по брадясалото му лице. Сбързо, привично движението си, препаса револвера и рязко попита. «Кои сте вие? Как влязохте тук?» «Поручик Димитров, ако не се лъжа», каза Ванков. Застаналият срещу него мъж кимна сърдито с глава, а Ванков продължи. «Не беше много трудно да се влезе тук». Я приятелче, чу се същият почти детски глас и сега прозвуча присмехулно. «Влезал си, ама де да, да видиме как ще излезеш» пък и пушки надигнали. Ванков се обърна нататък. Единия ъгъл на стаята се бе изправил като мечка на задните си нозе, един около 30 годишен мъж, доста приведен, с дебел врат и голяма глава, с широко кьосаво лице, та и при слабата светлина на газеничето личаха едрите му груби черти, но малките му очички се губеха в сянка под ниско ръбесто чело. Той беше почти нисък на ръст, но широк, късите му нозе бяха леко извити навън, а ръцете му бяха много дълги и дръпнати назад. На главата му бе натиснато плитко калпаче. Той види се така без пал, а в пояса му, препасан и с патронтаж, бяха набучени револвер и два ножа. Какъвто изглеждаше силен и груб, чудно звучеше почти детският му глас. На широкото му лице, някако голено и дори без вежди, стоеше като залепена там лукава. Усмивка долавяха се весели, присмехулни нотки и в гласеца му, но малките му очи тънеха в черна сянка. Той продължи. Виждам ви аз, приятелчета, кои сте и що сте и ще ви кажа, че отдавна веке не съм гризвал крехко даскалско месце. Яде ми се мене блажно. Обичам аз, приятелчета, блажно. Поручикът му махна с ръка да млъкне, той поклати голямата си глава рамжейки глухо, а лицето му все тъй се усмихваше. Наскачали бяха и пътимата върховисти, само един от тях продължаваше тихо да лежи въгъла и може би все още спеше. Двама бяха взели пушките си и стояха на ежени до войводата си. Той кимна строго към Ванков. Говорете! Ванков подпря мършевите си ръце върху цевта на своята мартинка и попита спокойно, макар да напираше в гърдите му силен гняв срещу тия люде. По чия заповед и с чие разрешение сте навлезли въоръжени в нашия район? Не ви дължа никакъв отговор, отвърна бързо поручикът, но сетне от еднаш речи. По заповед на Върховния революционен комитет. А вие какво? Ванков продължи. Веднага ще ни предадете оръжието си всички и ще се върнете откъдето сте дошли. В противен случай. В противен случай, прекъсна го поручикът. В противен случай, продължи Ванков, ще ви избием. Хехехе, хе, хе. ухили се цяло кьосавото лице на тоя въгъла. В противен случай, а, хехе, хе. той се приближи с тромави стъпки, застана близо до Ванков и го заоглежда, сякаш го подушваше с ръка върху широката дръжка на един от ножовете в пояса му. Чалма, подвикна един от върховистите, застанал до стената на среща. Ти се дръпни оттам. Чалмата не го и погледна, а се обърна към войводата си, лицето му все се усмихваше. Да ги изведа вънка тия приятелчета. Един по един. Тука, пред вратата. Ванков каза. Махни се ти, човече, с тия свои ножове. Нема да оплашиш никого, каза след него и Ядрев. Пристъпи към поручика и Наумов. Не разбирате ли? трябва да се подчините, вие сте обсадени. Или искате да се пролива кръв? Обади се пак челмата с тънкия си гласец. Вие сте кокошкари, попикани даскалчета. Кого ще плашите, бре? Всичките ще ви изколим да отървем Македония от вас. Предатели, автономна Македония искате, а... Ще ми облажите вие ножа, виждам. Поручикът пак му махна с ръка да млъкне и каза. Вие сте много дръзки. Дадена ми е заповед и аз ще я изпълня. Всички тук ще се подчините на волята на Върховния комитет, които... Ванков го прекъсна. Тук се изпълнява само волята на македонския народ и на неговата вътрешна организация. Вие идвате отвън и чужда воля искате да налагате. Не ме прекъсвайте, викна нервно поручикът, но в същия миг вън се чуха бързи стъпки, и в стаята се втурна друг един от върховистите, гологлав, разчорлен и без оръжие. Той викна още от вратата. Това е безобразие, господин поручик. Ние не сме тръгнали за да. Веднага след него в стаята влязоха с насочени пушки Гюре Павлев и на, на от четниците струпаха се на вратата и други от четниците. Стаята се изпълни с люде. Гюре Павлев рече през зъби. Хвърляйте всички оръжието горе ръцете. Какво чакаш ти? Викна той на поручика и притисна пушката си. Които от върховистите държаха пушки, веднага ги пуснаха на пода и всички дигнаха ръце, също и челмата, но револверът и двата ножа стърчаха в пояса му. Дигна ръце сега и поручикът, бавно с побледняло лице, а и неговият револвер стоеше в кобура му и Оля Ядрев пристъпи бързо и издърпа от пояса на челмата ножовете и револвера му, а друг от четниците посегна към револвера на поручика. Тогава поручикът викна с разтреперан глас. Срамота! Аз съм български офицер! Чу се от вратата гласът на Марко Чендов. Даваш ли честна дума, че нема да си послужиш с него срещу нас? Да не те унижаваме! Давам честна дума! Отвърна поручикът. Пусни си ръцете, Качеството ви на български офицер, каза Ванков, ви налага по други задължения, а не да нахлувате тук като бандити и да, не обиждайте. И да връзвате хората, да ги заплашвате, че ще ги колите, сигурно в името на Велика България. Да, господин Поручик, чу се отново гласът на влезлия преди малко върховист. Това е безобразие. Тоя, по Сочи, той е. Посочи той челмата, е заклал селянина там в зимника, вързан го е заклал. Широкото почти голо лице на чалмата и сега, като че ли се усмихваше, само едва едва побледня. Поручикът продума с глух глас. Аз не съм давал такава заповед. Казах да задържат селенина, понеже не искаше да ни пусне в селото. Той ме напцува селенинат. Чу се гласецът на чалмата, сега още повече изтънял. Те заедно с часовоя господин поручик часовоят пуснал чалмата при задържание. Каза пак същият върховист и току се обърна към чалмата. Кръвопиец. Главорез. Стаята бе се изпълнила вече с утринен здрач, Тамижевото пламъче на газеничето бе избледняло. Ванков каза. Чендов, да излезем вън всички. Вън бе изгряло ведро лятно утро, но слънцето още не беше се показало. Широкият селски двор беше пълен с люде дигнало себе и цялото село. Обградени в кръг от четници с ножове на пушките, стояха там обезоръжени, посърнали върховистите от другите две къщи. Штом узнали за убийството на селския ръководител Чендов и Павлев ги изненадали с людете си и ги довели тук. Селените се бяха струпали да гледат. Заговори пак Банков и скоро настана тишина наоколо. Той се обръщаше повече към поручика но се обръщаше често и към другите върховисти, съдеше ги той сега пред насъбралия се народ. Ето какво вършите вие в Македония и сами съдехте за делата си, ако има съвест във вас и ако некои от вас са дошли с добри, с братски чувства към тоя народ. Не ви е канил тоя народ, а вие идвате да му налагате волята си и не питате каква е неговата воля. Налагате волята си с нож. Защо убихте Силяна Размов? Той беше избран организационен ръководител на селото и така вие посегате върху нашата народна организация, върху нашето народно дело. Господин, обади се на среща поручикът и продължи. Ние идваме тук да се борим за свободата на Македония и да дигнем на оръжие той арабски е народ. Повечето от нас са македонци и аз също, даже и челмата. Македония е българска земя и аз съм български офицер, Дошъл съм тук да изпълня своя дълг. Господин Поручик, отвърна Банков, който иска да помогне на поробения македонски народ. Той влиза в редовете на неговата организация, подчинява се на нейния устав и закон. А вие убивате хората и най-преданите и хора, и сте само уръдие на Фердинанда, който иска да прави Велика България. Поручикът мълчеше. Банков се обърна към събраните наоколо. Какво да ви кажа повече аз, брате? Съдете вие сами, що за хора са тия и кому служат. Дошли са тук и са убили Силяна Размов. А вие всички знаете, кой беше и какъв беше Силян. Те убиха най-верният човек. Аз не съм казвал да убият задържания. Прекъсна го пак поручикът. Но вие доведохте тук убийците. Отвърна веднага Банков и продължи. Те убиха най-верният човек на народното дело в Мурени, и са дошли да ви лъжат, че ще ви освободи Фердинанд, който е винаги готов да пожертвува Македония и македонския народ, да ги потопи в море от кръв заради своята царска корона. Дайте ни ги да се разправиме с них. Чу се силен глас и после се надигна шумна врява наоколо. Банков дигна ръка и отново настъпи тишина. Той каза, имаме заповед да вземем оръжието им и да ги пуснем да си вървят, откъдето са дошли така ще направим. Ще задържим само убийците на Силяна Размов, които трябва да получат своето заслужено наказание. Убийца и часовоя, който е предал нашия силен в ръцете му. Двамата виновници стояха сами край групата на върховистите. Стояше там, все тъй приведен, с отпуснати дълги ръце чалмата, и лицето му сега беше съвсем побеляло при светлината на ясното лятно утро. До чалмата стоеше часовоят висок млад човек, с дълъг врат и глава много малка спрямо дългото му тяло. Той все облизваше устните си и гледаше пред себе си с опулени, празни очи. Сякаш едва сега разбра той какво каза Банков и току викна с пресипнал, плачлив глас. Не съм виновен, аз не съм виновен. Чалмата дойде и ми каза. Войводата заповядал да заколи селянина. Бил наш противник и го напсувал него чалмата. Той чалмата и по-рано искаше да заколи двама селяни. Той се с ножовете. Не съм виновен аз, братя. Той ме излъга и аз го пуснах при селенина, а той беше вързан и чалмата веднага го уби с нож. Банков пристъпи, мина през редицата на четниците, които бяха обградили върховистите и се спря пред чалмата. Верно ли е това? Чалмата нито се помръдна. Ванков отново. Попита. Верно ли е, че си го излъгал? Чалмата пак не отговори. Ванков сви лице от погнуса. Ти искаш и него да погубиш. Какъв човек си ти? Убиец. Сетне той се обърна към поручика. Ето какви хора сте повели. И той е хубавец. Прибарете си го. Той бутна часовоя към другите върховисти. Часовоят отвори още по-широко очи, облиза на ново устните си, и сякаш не вярваше, че бе спасен от наказание. Тогава пристъпи към Ванков друг, един от върховистите същият, който пръв се бе възмутил от убийството на Силяна Размов. Той беше също млад човек, мургав, чуваше се как диша дълбоко от вълнение. Не, аз, започна той, аз не съм дошъл тук, за да вървя против тоя народ. През целия път си мислех, като виждам какво е тук, и мене сега всичко ми става ясно. Народът тук се бори, има си своя организация и не ще никой да му се бърка, а нас там, в България, ни лъжат. Братя викна той по-високо, са закрепнал глас. Аз съм от България, но искам от сърце да се боря за свободата на Македония, да се боря с вас заедно, а не против вас. Приемете ме във вашите редици, от сърце желая – той млъкна, но се чуха и други гласове сред групата на върховистите, раздвижиха се там още на кулцина, размахаха ръце «И аз искам! И аз съм от България!» Разбрахме всичко, лъгали са ни, а нали виждаме какво е тук и по целия път до тук. Приемете ни с вас. Аз пък чу се и друг глас там. Аз съм си македонец. Отдръпнаха се на страна и четиримата. Ванков Чендов – Павлев и Наумов. Говориха те тихо помежду си някое време. Сетне Георе Павлев се приближи с бързата си походка към чалмата и го издърпа за пояса. Кимна на двама от четниците, които веднага застанаха с пушките си от двете страни на убийца. Пристъпи Иванков, застана срещу групата на върховистите и рече «Македонският народ приема с радост и благодарност всяка братска, искрена помощ в своята борба» които от вас желаят искрено да помогнат на своите поробени братя и са готови да се подчинят на наредбите на вътрешната организация, на нейния устав, ние ще ги приемем в нашите редици с отворени обятия. А другите веднага да се връщат, откъдето са дошли. И ако още един път бъдат заловени с оръжие на македонска земя, към тех ще постъпим, както към всички врагове на Македония. Трима от върховистите бяха се отделили вече от своята група. Веднага след тях се отделиха още двама един от тях каза «Ние ще останем тук с вас. Ето, братя». Наоколо настана шумно оживление. Чуваха се весели гласове, чуваха се и псовни. Наредено бе двама селени да придружат групата на върховистите и да я предадат на съседния район, за да продължи пътя си към България и те веднага тръгнаха през планината. Двете чети и селската милиция напуснаха мурени още тая сутрин. С тях тръгнаха и петимата върховисти, които бяха решили да останат в Македония. Поведен без четата и челмата. Като навлезе цялата дружина в близката гора, двамата четници, които придружаваха убиеца, избутаха го в един дол и го убиха там с щиковете си. Преди да умре, той нададе грозен вик – и цял трепереше. Около един месец по-късно Върховният комитет изпрати през границата други, чети с цел да дигнат общо въстание в Македония. Четите успяха да увлекат населението само на Джумайската околия. От 23 септември, когато пукна първата въстаническа пушка, до 1 ноември станаха 19 сражения между въстаниците и Аскера главно в Джумайско, но също и по съседните околии Мелнишка Петричка, Разложка, Малешевска, Струмишка. Последицата от това предизвикано отвън въстание бяха стотици и хиляди души мъже и жени избити, изтезавани, изнасилени, стотици къщи и цели села ограбени и опожарени, хиляди беженци към България и една страшна зима за останалото население в тия околии, които бяха дълги месеци наред блокирани от многочислена турска войска. Дъхът на планината бързо изтиваше, Остро се чувстваше в него стипчивият, горчив мирис на горската шума, на зрелите треви, които ставаха твърди и будливи. По високите долища сутрин край скалистите върхове на планината пропълзяваше лека, прозрачна мъглица, която бързо изчезваше още при първите слънчеви лъчи. Късо беше лятото в планината и вече бе отминало. Като утрина мъглица, лека и прозрачна, започна тага да забулва погледа на Дона. Тя не знаеше откъде иде тая тъга. Мъката й по велко беше много дълбока. Може би беше тъга по отминалото лято, може би беше неясен страх пред приближаващите се зимни бури, или беше поради самотията и я може би тъгуваше за своите близки в града. Дойдоха мирче и кузо да й предадат нейния дял от продадените до тогава гради, дъски и дърва и дона им каза: Натоварете тия дни добичетата с дърва и ги закарайте у нашите в града. Кажете им много здраве от Дона, щерка им. Нека се топлят през зимата. А за сметката ще си я прехванем. Вашето няма да се загуби. Лесна работа, учителке, отвърна Мирче, колкото великодушно, толкова и неясно. Ще си иска ли своето от тия дърва или няма да го иска? Не, вие ще си получите вашето, настоя Дона. Сега тя имаше още една грижа. Ще я назначат ли селските старци и тая година за учителка? До сега никой не бе отворил уста да продума. Може би старците мислеха, че що ме тук и вече е тукашна, ще си бъде учителка. Нямаше защо наново да я назначават. Това беше право, но все пак. Сега трябваше тя да се грижи за семейството. Скоро ще дойде и детето но Дона може би тъгуваше заради рожбата, която носеше в отробата си. Детето беше вече живо в мислите й. И как започваше то, мъничкото, живота си още неродено, първите душевни и телесни тревоги и болки, в началото на своята бременност, Дона преживя някак с съвсем сама, покрай по край другите по-големи тревоги около Велко. Когато детето оживя и в мислите й и в отробата и тя беше и наистина сама. Какво можеше да сподели със свекърва си? Старата жена ще й каже, ами нищо, трудна си, и като му дойде времето, ще родиш скоро след заминаването на Велко, тя усети първите движения на детето. Там беше то милото, под сърцето й. Тя плака в стайчката си от радост, но и от скръп. Детето й живееше, растеше, а беше като сираче, без баща. Ето как започваше то живота си още в отробата й, ала във всички тия скърби и болки и грижи, които я връхлетяха толкова млада и тъкмо когато бе намерила щастието си. Във всички тия изпитания, тревоги и страхове сърцето й неосетно, и все повече се обличаше в твърда кора, в яка броня. В скърби и грижи се бе родила, в дълбините на студени и мрачни води, но сега плаваше по повърхнината, и разбиваше вълните с гърдите си. Така тя растеше душевно, зрееше и възмъжаваше. Тая година на Кръстовден се събра доста народ в църквата. Служба не се отслужи. Нямаше свещеник, а нямаше го и даме с Корнев да изпее поне една или две молитви. Людете влизаха в църквата, шепнеха имената на Бога, на Богородица и Исуса, лепяха свещи по свещниците и се кръстеха пак бяха дошли повече жени и деца. Дошли бяха и старците. Дона също влезе в малката църква, запали няколко свещи и после, заедно с всички други, излезе в малкия двор пред църквата. И пак, както всеки празник, старците насядаха на пейката край стената. Дона чакаше да е. Повикът и стоеше с жените, които се спираха около нея и я питаха за едно или друго. Някои от по-старите жени познаха в очите, и по петната на лицето й, че е бременна. И с топло, майчинско съчувствие, с една чудна за тия селски жени, деликатност и загатваха какво са познали. Благословила и тебе, Богородица, учителки. Да си жива и здрава. Това е женски дел и не ще го избегне никоя жена, която се е родила жена, а не безплоден камък. И ти като нас, учителки, и ни ставаш още помила. Аз съм родила 12 и не ли виждаш? Сега съм на 68 години. Старците не я повикаха, а сам Павле Локванец стана и пристъпи към нея стояшката си. Отвориха му път жените и млъкнаха да чуят какво ще каже на учителката. Ами, учителке, днеска е кръстовден. Нема ли да ни отвориш утре училището? Лани по-късно започнахме след Димитровден. Но знам аз, сега е време, след кръстовден. Така е, дедо Павле. В града вече са почнали. Ще отворя и аз училището, стига да ми кажете. А, ела, ела да идем там, при старците. Той се обърна по старчески с цялото си тяло, повлечено за е към пейката. Дона го последва. Повели и при нас. Учителке, заговори друг от старците. Ти си ни учителка и навсекъде ти прилича и при жените, и при мъжете. Ох, Седна отново на пейката Павле Локвенец и дигна към дона мътните си старчески очи. Нема го, Штерко, свекъра ти даме. Той те доведе миналата година. Нема го тука и юнака ти. Но ти и сама си знаеш. Ще те питам тука, пред тия старци да чуем думата ти. Съгласна ли си да ни бъдеш учителка и тая година? Съгласна съм, дедо Павле. Като лани ли за 8 лири и прехраната? Аз вече си имам своя къща в рожден, дедо Павле. Нема защо да ме храни селото, да се мъчат децата да ми носят храна, но ще ви искам 12 лири за тая година. И аз имам къща да гледам сега, макар да сме само две жени. Помълчаха старците, само един от тях раздвижи без зъби челюсти, дъвчеше думите си. 12 лири, 12. Не са ли много? Дълго кима с глава Павля Локвенец, преди да продума и най-после рече, не са малко пари 12 лири. Но кого ще търсим, като си ти тука и кои ли ще дойда за по-малко? Ти добре си помислила за всичко, учителки. Не щеш с прехрана. Така и за нас е по-лесно. За нас може да нема, но като сме дали дума, за тебе трябва да има. А никой нема да ти прати само хлеб и сол. Сега и за нас ще бъде по-лесно. Учена си, добре си помислила за всичко. И ти имаш къща да гледаш. Така е. Нека бъдат 12 лири, Учителки е тая година. Нема да погази думата ни и до владика. А, какво ще кажете? За 12 лири. Обърна се той към другите старци, наляво и после надясно. Харно? Е, харно. 12 лири. Е, харно де, харно. Пак закима с бялата си глава Павля Локванец и рече: Иди сега, учителке, кажи на жените да пращат от утре децата на училище. А за другото немай грижа. То си е наша работа. Тръгнаха всички да си вървят. Време беше. Тръгна да си върви и дона сред цяла дружина жени в шарени носи, като сред ярко разцъфтял се храсталак, които се люлее от вятъра, сред тихия. Ритмичен звън на сребърните и медни пари по нанизите. Питаха я и я разпитваха за училището. Всяка майка питаше за своето дете едно и друго. Едва когато наближи къщата и трябваше да се отдели, една от жените, баба Крисурица Яка, още пъргава, 65 годишна жена, с твърд, смел поглед и алени бузи. Едва сега се сети да я попита със своя гърлен, почти мъжки глас. Ами къде е свекърва ти? не беше в църква. Немощна е малко от вчера, отговори Дона. Е, ех, обадиха се други от жените, стар човек веки. И на нея много и се събра сиромашката. Мъж, син, пуста майка. Е, хайде, учителки, е со здраве. Утре ще ти пратиме дечицата. Ти му мисли, а у нас в къщи ще постине. Дона се отправи към къщи. Предния ден стрина Орда налегна болна, не пожела да стане от леглото и тая сутрин. Като се върна от църква, Дона отиде да я надзърне. Как си, майко? Още ли не ти е добре? Не ми е нищо, чедо, нищо не ме боли. Само искам тъй да си полежа. Не ми се става, не мога да стана. И малко нещо тука, за гушета ме стиска. Полежи си, полежи си, майко. Почини си. Искаш ли нещо? Нищо не искам, сине. Старата жена отихна, като че ли не дишеше. През целия ден тъй. Дона се опитваше да й заговори, да й даде нещо да похапне. Нищо не искам, Штерко. Да повикам некоя жена, майко, да те види, да те полекува. Да повикам баба Клисурица, тя питаше за тебе тая сутрин. Не, сине. Утре ще видим. Да пренощувам. Може и така да ми размине. А харно е да дойде Клисурица тя умей. Ама утре, утре, кого ли ще пратиш утре да я извика? Сама си. Не е от децата. Утре отварям училището. Ще дойдат деца. Тихо лежеше в коравото си легло старата жена и така я остави Дона през нощта. Поиска само една глътка водица. Дона й даде и се прибра в стайчката си. Като излезе отново на другата сутрин, стори и се, че в голямата стая е някак много тихо. Спусна се с тревожно предчувствие към болната. Майко, в стаята стана още по-тихо и страшно. Наведе се Дона над болната, видя лицето й и позна. Стрина с корневица беше мъртва. Дона не беше виждала така отблизо мъртъв човек, и тъй съвсем сама. Бяха и умрели някога едно сестриче и после едно братче, но винаги я изпъждаха вън да не гледа. Като умря Стрико Даме, свекъра ти никой нищо не искаше от нея. Какво да прави сега? Ето и това трябваше да дойде и да мине. Наблизо нямаше жива душа. Едно от кучетата вън, усетило присъствието на смъртта, тихо полайваше и виеше. Дона се спря близо до външната врата и се боеше да се обърне към мъртвата. И като че ли чакаше да чуе гласа й, но не нейният истински глас, а някакъв друг зад гробен глас. А знаеше тя, че трябваше да измие мъртвата, да я облече в чисти дрехи, да я сложи по-християнски на смъртен одър. Трябваше да изпрати някого за велко. Къде ли е той сега? Трябваше да прати някого и до дъщерите на умрялата. Дона само един-два пъти бе виждала двете си зълви задомени в други села. Не, тя нищо не може да стори сама. Не смее и да се обърне към умрялата? Ще чака да дойдат децата. А беше още рано. Изеднъж Дона се сети, че очите на умрялата и свекърва бяха останали полуотворени. Прокълнат и нещастен е човек, който няма в смъртния си час ръка на свой близък, която да затвори очите му. Прокълнат и нещастен. Така ли трябваше да умре тая жена, майката на Велко? Далеко бяха децата й, а не беше ли и тя, Дона? нейно дете, младата жена, бързо се обърна към умрялата. Детинският ти страх бе заключил сърцето й. Но сега някакъв обрач около гърдите й от се пукна. С разтоптяно сърце, все още от страх. Дона пристъпи и наведе се над мъртвата и внимателно, като че ли да не я нарани, притисна с пръсти полуотворените и клепки. Дръпна завивките. Колкото беше дребна стрина ордена, Напоследък се бе смалила още повече и лежеше с присвити колена. Дона я обърна на гръб, прибра ръцете й, после, не без усилия, изпружи нозете й. Като усети в отпора на старческите твърди колена, че мъртвата вече се вдървяваше, Дона отново почувства в сърцето си студен, вледеняващ прилив на страх. Но само за малко. Дона пак се наведе и притегли завивките до гърдите й. Спря се за миг, погледна лицето на умрялата. Старата жена сякаш беше заспала. Не, Дона вече не изпитваше никакъв страх. Тя намери восъчна свещ, запали я, приближи едно столче край главата на умрялата и залепи на него свеща. Бледата светлина на свеща пропълзя и затрептя по лицето на мъртвата, по ръцете й като по студен камък. Мълчаливо се прекръсти Дона три пъти, тя се обърна и отиде до външната врата, да я полъхне хладният утринен въздух. Не беше още всичко свършено. Тя трябваше да окъпе мъртвата, да я облече в по-прилични дрехи. Негде вън се чуха детски гласове. Децата започваха да идват. Сега ще ги върне да се общят в селото. Тя излезе пред вратата. Няколко подранили дечица с турбички през рамо бързаха към училището. Дона ги повика. Днес няма да има училище деца. Баба ви Ордена умре. Вървете си в къщи и кажете там на вашите за баба Ордена. Кажете, учителката горе е сама. Децата припнаха назад към селото. След някое време по площадката се зададе баба Клисурица, а после дойдоха и други жени. Погребаха стрина Ордена до пресния, още гроб на Даме Скорнев, долу в селските гробища в долината всичко мина според както беше ред и обичай, людете се разотидоха и в къщи останаха само Дона и двете изълви. Захария, по-старата и Босилка, по-младата. Селата и на двете бяха някъде далеко из планината и бяха дошли едва на другия ден след смъртта на майка си, та веднага, щом пристигнаха, погребението започна. И сега нямаше поп, та старците, доколкото знаеха, рекоха по някоя молитва а Велко не дойде на погребението на майка си. Тръгнаха двама души негови другари от селската чета да го търсят из планината и по околните села, но се върнаха на другия ден без него. Те бяха влезли в следите на околийската чета, но и до там спряха. Научиха от верни люде, че три силни потери от Аскер преследваха четата от три страни и тя беше постоянно в движение, за да не попадне в обсада. Те се върнаха в рожден, къде ще гонят Велко. Ех, Бог да прости бабичката! Двете сестри, Захария и Босилка, бяха дошли бързо, но не бързаха. Да си отидат, макар че бяха оставили къщи, деца. Те и двете бяха по-стари от Велко. Имаха неговите сиви очи. Захария беше едра, кокалеста, над 30 годишна жена, а Босилка беше няколко години по-млада и дребна като майка си. Дона забеляза, че те се държаха студено, дори враждебно към нея, но си помисли, че това е от скръп. Ала, като останаха сами в къщи след погребението, Захария, както беше намръщена, изведнъж каза: Татко умре, а ние не можахме да го видиме. Турци имало тогава в рожден, не дойде никой да ни каже: Сега и майка умре, Велко тръгна с комитите. Тая къща запустева. Тя говореше уш на сестра си, но всяка дума беше насочена като удар срещу снахата, срещу Дона. А Босилка все повтаряше, каквото кажеше по-старата сестра. Е, запустева татковата ни къща. Дона ги виждаше за втори или трети път, но те й бяха мили преди още да ги види. Нали бяха сестри на Велко. Защо и се сърдеха те? Защо бъбреха такива укорни, неправи думи? Но нека бъде тя по-разумна от тях. Нека ги погали по челото, като вироглави мулета и може би ще се окрутят. Не говорете така, сестрици. Татковата ви къща няма да запустее. Те и двете останаха като позасрамени. После се спогледаха и Захария дигна нос към снаха си: Добре, щом искаш скротко и с благо, и каза гласно: Нема да запустей, но нема да е веке наша. Ти ще си тука. Едно е татковата къща, а друго е. Ами сега ще ви бъде братова къща. Прекъсна я Дона. Един ден Велко ще се върне, това си е пак ваша къща, братова. Наша, наша, ама я ни дайте каквото си е още наше тука, пък ние сега си имаме свои къщи. Аха, подвикна неволно Дона и млъкна. Сетне веднага додаде. Аз не знам, що е тук ваше и не ваше. Знай се, що е наше, разкърши вежди Захария. Ето, ще отворим най-напред съндъка на майка. Ти не бой се, каквото ти се пада като на снаха, ние нема да го вземеме. Пък ти и не си селянка, та да носиш от майкината руба. Ние ще вземеме само това, което ни се пада. И от съндъка, и от покъшнината. И ние сме родени в тая къща. И ние. Ами, отвърна като ехо след нея бусилка. Сега изеднъж видя Дона, колко и бяха чужди тия две жени. Сестри, на Велко, ето и неговите сиви очи, но те бяха дошли да ограбят тая къща, искаха да отварят съндъци, да тършуват, да делят свое и не свое. А тая къща беше вече нейна къща, сега тук тя беше господарката. Тук ще живее до края на живота си, тук ще роди детето си. И гласът ти прозвуча твърд и ясен. Аз няма какво да деля с вас, ако има какво да вземете, Велко, брат ви ще ви го даде един ден. Чуждо и аз не искам. Поседете колкото искате в братовата си къща, добре сте дошли, но после вървете си със здраве. Не очакваха такъв отпор двете сестри. Те си бяха помислили, че ще се справят лесно с тая слабичка гражданка, но сега от еднаш се укрутиха. Ами, не ли знаеш, ти си учена? Започна да се подмилква Захария се ни се пада по нещо от майка, от татко. Да оставим сега това, прекъсна я пак Дона. Само Велко знае какво ви се пада. Той нема да вземе вашето. Сестрите вече не продумаха за делба и не биха имали смелост. Същия ден прелетя над селото Вест, като по въздуха, че на около два часа път навътре в планината четата води сражение с потери. Дона ходеше с примряло сърце и лицето й се затвори. Стана от сив камък. Два дни прекара Дона, ослушена към планината. Като дойде веста за сражението, някои казаха, че от стърмец, най-високия хребет отвъд долината, се чували гармежите. И Дона се напрягаше да чуе. Там, сред тия гармежи, беше велко в смъртна опасност. После казаха, че сражението продължило до стъмване, че били убити четири мачетници и войводата между тях. Едва късно на втория ден всичко се изясни. Сражението бе продължило 6 часа, убит бе само един четник, а турците бяха пренесли в града с коли ранени и убити свои люде. През тия два дни Дона направи тридневен помен на гроба на умрялата. Идваха жени и горе в къщи, а веднага след това сестрите на Велко си отидоха. Започна и новата учебна година, но през цялото време Дона живееше като на сън, унесена и заслушана накъм планината. После от еднаш се видя съвсем сама горе, на високата каменна площадка. Тя си спомняше, че напомена някой от жените сами бяха заговорили. Как ще живееш, учителке, сама? Да идваме по една, по две да се редуваме и да те пазим поне нощем. Слезни долу да живееш, в друга некоя къща, пък сутрин ще отиваш заедно с децата на училище. Жените така и се разотидоха, с приказките си. Подбра всяка своите си грижи, а Дона остана горе сама. Не идваше никой да я пази нощем, а тя нито помисли да слезе долу, да изостави бащината къща на Велко, да изостави своята къща. Тук ще живее тя. Няма да остави малката къща да запустее, и нали Велко всеки миг може да дойде и да я потърси. Къде ще я търси той? Тук, в своята къща. Тук я бе оставил той и тук ще я намери. Няма да угаси тя огъня в това огнище. Децата се събираха рано сутрин и Дона, вдадена в работата си, не усещаше как минаваше времето до късно след обед. Алаштон пуснаше учениците да си вървят, заедно с заглъхването на последните детски гласове над площадката лягаше тишина, глуха, неподвижна, сякаш тежък прозрачен похлопак. Най-напред Дона пущаше двете кучета, но те нямаше по кого да лаят и лягаха негде умълчани или пък заспиваха. Тя влизаше да разтреби къщата, да си сготви вечеря и обед за другия ден, отиваше за вода, а подир това настъмване чакаше да се приберат козите. Но що беше то, нямаше кой да и цапа и разтуря в къщи, често пъти и не паляше огън да готви, прекарваше с каквото и да оставаше само да прибере козите в обора оставаше и още много време. Човек не може да легне с идването на нощта, пък и сънят не идва по наше желание. Оставаше и много време да седи сама със своите грижи, със скръпта си, със страховете си, да се ослушва в тишината наоколо. През първите дни, след като се разотиваха учениците й, тя като че ли оглушаваше, като че ли целият останал свят оставаше отвъд някаква стена – през която не проникваше ни звук, ни глас. После започна да долавя познатите и шумове на планината и заедно с тях наоколо започна всичко да се съживява. Ето всичко наоколо беше, както преди. Дори тя сега, в своята самотност, забелязваше неща, които по-рано не бе забелязвала. Тя долавяше и най-причудливите подсвирквания на вятъра, неясния говор на гората, долавеше всяка промяна в чудната и непрестанна игра на багрите по планината, чийто тайнствен, скрит живот все по-ясно се разкриваше пред погледа й. Тишината изчезваше за нейния изострен слух. Сама високо горе, на каменната площадка, Дона не се чувстваше откъсната от живота. Една при вечер излязла на двора, докато високите планински върхове още плъмтяха фален слънчев блясък и небето беше бездънно море от зеленикава светлина. Дона чу далечен познат грак на птица и дигна нагоре лице. Високо над нейното каменно гнездо, по прозрачните зелени вълни на небето, плаваше орел, краищата на разперените му крила загребваха слънчева светлина и проблясваха като сребърни весла. Едва ли друг някой би забелязал самотната птица в небесните дълбини и би чул далечния изов. Кря! Кря, кря, Дона наведе глава и се усмихна едва-едва. Станах другарка на орлите. Нейният истински живот беше вътре в нея. Това беше непрестанната й мисъл за Велко и тая сладостна, постоянна, все по-нарастваща тежест под сърцето й нейното неродено дете. Дона следеше всяка стъпка на мъжа си из планините, летеше след него с бързите крила на въображението си, и колко пъти сърцето й замираше от страх, макар да не знаеше да беше велко по същото време и дали наистина беше в опасност. С много по-ясен поглед, тя се извръщаше назад, към тяхното общо минало, проследяваше миг след миг времето от тяхната първа среща и виждаше всичко по-ясно, по-светло и отново преживяваше всичките си радости, дори негли с по-голяма сила. Повтарящата се радост в спомените хранеше душата й. От някое време в непрестанния трепет за Велко започна да гори, да се засилва друго едно чувство, скрито дълбоко в сърцето й. Това ново у нея чувство беше гордост. Разчу се, че при последното сражение Велко спасил с голяма смелост околийската чета от сигурна гибел. Дона се гордееше с Велко. Всеки бързаше да й каже по нещо. Твоят велко спасил четата, учителки. Хвърлил се напред и я превел между щиковете на скера. Твоят велко, учителки. О, такъв е велко! Но Дона смирено навеждаше очи, не искаше да се показва горделива пред тия люде, които също се гордееха с нейния велко и го обичаха. Сега тя се страхуваше по-малко за него. И още една опора имаше тя – детето. Живо беше вече то в отробата й. Вечер Дона седеше край огнището и шиеше пъленки, дрежки на детето си. Вече не минаваха по гърба и тръпки, като зли, хапливи насекоми, когато вятърът пищеше в комина и чукаше като с ръка по прозорците. Скоро, скоро тя нямаше да бъде сама, скоро ще се чуе в тая глуха тишина, която заливаше и изпълваше малката къща, като придошла мътна вода, ще се чуе глас, нов и силен човешки глас. Дона сега и учениците си гледаше с по-други очи. Гледаше ги като майка и очите й бяха пълни с най-хубава надежда. Погледът й се спираше ту върху някоя руса главица, ту върху някои румени, издути бузи или срещаше две блеснали, чисти и дълбоки зеници. И тя се питаше, какво ли ще бъде моето дете? Такава ли руса коса ще има? Такива ли очи? Така минаваха дните й, в тишина, в самотност, в купнеш. Нека минават, нека минават по-бързо, тя няма да ги спре. Нека дойде по-скоро денят, в който ще се роди детето й. И сетне тя ще чака деня, в който ще се върне велко за винаги при нея. Кога ли ще дойде тоя ден? Тя ще чака, ще чака, започнаха да падат първите слани и планината посърна опушена, като да я бяха близали буйни пламъци. Есенните ветрове прескачаха високите хребети, лудуваха из гората, брулеха листата й. Катеричките пълнеха дълбоките си скривалища по хралупите, са зрели горски плодове, в храсталаците шумоляха лениви, натежали зайци, по се поляни минаваше комали с нов лъскав кожух, сита и смирена, а по скалите насреща весело фиюкаха с крила, диви гълъби и гукаха издебело с пълни гуши. Селим Бей пак дойде в рожден. Дойде пак с голяма тайфа и с цяла сюрия 92 ловджийски кучета, но та си гонеше повече човешки лов. Изгърмяха пушки, топотеха коне, дигна се кучилай и цялата дружина на Бея пак на хълта в двора на Добра Лозанова. Но тоя път тя не излезе да посрещне госта си и той побутна здраво за лостената врата. Заблъска тогава беец цевта на пушката си. Но вратата пак не се отвори. А се чуи зад нея гласът на добра, тих и потаен. Нема да отворя, бей. Комитите ми забраниха да те приемам, ще ме убият. Но ти разби вратата и как ще мога аз да те спра да те върна? После ти ще ми направиш още по-хубава врата. Хайде. Селим бей хитро се усмихна. И людете му разбиха вратата с такъв шум и вик, че да се чуе из цялото село нададе писъци и добра. Заплака и детето й пищеше жално, и старата й свекърва, скрита в тъмната си дупка, негде из къщи. Влезе беят най-после и добра го посрещна с усмивка, но тоя път не беше много весела. Той разпрати по съседните къщи и другарите си заедно с конете и кучетата, и като останаха сами с добра, каза. Наплаши ли те комитите, виждам аз. Не е това, отвърна добра. И добави. Мъжът ми се връща. А има и нещо друго. Ще се зарадваш ли? Аз съм трудна. От тебе. Тъй ли? Подхвърли Селим Бей нехайно. Едва едва очуден. Сега добра млъкна и втренчи поглед в Турчина. Очите й се размътиха от гняв. Тя продължаваше да мълчи и гледа Бея, докато гневната матилка в очите й се изляв няколко едри сълзи. Беят като че ли нищо не забелязваше. 92 сюрия множество стадо. Гладен съм, каза той. Ха приготви нещо за ядене. Добра въздъхна и се засуети около огнището. Тя беше толкова огорчена от своя дост, че нямаше охота да употреби дори острието на езика си. В нейното невярно, променчиво сърце, напоследък се бяха набрали доста ядове и тя чакаше с нетърпение Бея, за да излее пред него мъката си, да се опре на него. А той, най-напред дойде за на комитите, да не приема Бея, да скъса всякакви връзки с него. А не след дълго трябваше да се убеди, че беше бременна тъкмо от него, от Бея. С настъпването на есента наближаваше и времето, когато някои от горбечиите се връщаха за зимата на почивка в родното си село. Тоя път и добра получи вест, че нейният мъж ще си дойде да прекара зимата със семейството си. Тя не се оплаши много нито от заплахата на комитите, нито от нежеланата бременност. Но завръщането на мъжа й осложняваше всичко. Колкото и да беше лекомислена и безгрижна, невярната жена се оплаши от предстоящата среща с законния си стопанин – съпруга. В грижите и в страха си тя се надяваше на всемогъщия бей. Той ще я освободи от тия грижи и тревоги. Ако беят застане на среща, какво може да стори мъжа ти? Затова тя посрещна Турчина, още от вратата, с всичките си ядове, и комитите, и нежеланото дете, и горбечията, които си идваше в незгодно време. А Беят като че ли не я чуваше? Мръсна турска вера поганска. Неволно прошепна тя. «Що рече?» попита Беят, разположил се край стената до огнището. И пак сякаш и се подсмиваше. «Нищо», каза гласно добра, проклинам си дните. Ех, ех, пък ти, махна с ръка нехайно турчинат. Обладан от внезапна мисъл, той бързо се приповдигна, като се облегне на твърдата, пълна със слама възглавница. Ами е ела с мене в града. Не щеш ли? Ще станеш къдъна. Имам три жени. Ще станете четири. Добра го погледна с бялото на очите си. И огънят, пуст да остане, и той не искаше да се подхване. Лютивият пушек пълнаше очите и тя ги разтърка с опакото на малките си ръце и каза «Нема да си променям верата. Хеме, засочи тънкия си мостак беят. Имаш ли ти вера? Имам. Имам. Цяла се изви към него, добра са стиснати малки юмручета, Кичуркоса коса, падна изпод кърпата й, лицето й пламтеше, а от очите й бликнаха два извора. Имам вера, турчине, хубава християнска вера, а вие, турците, сте некръстени кучета, поганци. Беят се усмихваше глупаво, но и се поддръпна. Оплаши се от ноктите на тая малка, разгневена жена. Той я познаваше. Тя нямаше ум. В нея лудуваха триста дяволи. Тя можеше всичко да направи. Виждал я беде къса в самозабрава ризата си на къщета, да разкъсва с ногти бялата си кожа да хапе с зъби, като бясна кучка. И той дигна ръце. Чакай, добро. Успокой се. Аз се пошегувах с тебе малко. Ти не се кахари, бъди рахат. Котката прибра ногтите си. Тя искаше да се владее, да се съсредоточи, да не изпуща това, което й предлагаше дългоочакваният случай. Какво ще стане с нея, ако разсърди и прогони Турчина? Но това беше само един от гласовете, които говореха, шепнеха или крещяха в нея. Това беше гласът на благоразумието. Тя чуваше и други гласове в себе си, и други някакви сили се движиха в нея, бореха се и я тласкаха към неочаквани, немислени преди това постъпки и думи. Нейното сърце кипеше и клокочеше, като тоя черен котел на огъня. Тя се окрути, стана ласкава, започна да се подмилква. Искаше да бъде разумна, но и сама не знаеше какво би направила, какво би казала в следващия миг. Какво ли да ти кажа, Бей? За мене нема веки живот в село. Ако не ме убият комитите, селените ще ме пребият стояги и камъни. Ако и те не ме затрият, мъжът ми ще ми отсече главата. Беят помълча и рече. Ще дойдеш при мене в града? Казах ти. Аз ще продам гората и нема да идвам веки в туи мръсно село. Друго няма какво. Така ме съветва и кадията в касабата. Ще кажа да я купят вашите тука, да я купи селото, а ако не ще, друг купувач ще намеря. Така ще се отърва от тая беля и нема да идвам повеке тука. Нема да идваш, подхвана думите му добра замислена. Сетне тя изеднаш каза. Ами аз не ли имам дете от мъжа си? Какво ще стане с него, ако дойда в града, чуждо дете неща? Отвърна беят хладно. А, не щеш? И без това ще ми донесеш едно. Това, що е в корема ти. А и то, кой знае дали е от мене. Добра мълчаливо го погледна, но той гледаше някъде пред себе си. Мръсно турско куче. Тя прехапа до кръв устни, за да не извика. Той я засегна жестоко. Детето беше наистина от него, а той изказваше подозрение, не вярваше. Турчинът, и не подозираше, какъв опасен огън подклаждаше в тая малка, невярна и променчива, но буйна и страстна жена. Той е ден и той беше напълно в ръцете на дявола. Те замълчаха. Добра ходеше нагоре надолу, готвеше ядене. А в очите на Бея гореше все по-ясно една мисъл, и той продума, какво става с дъскалицата? Добра търсеше нещо в един долап, беше с гръб към турчина. Тя спря да търси за минутка и беят не видя, как по лицето, по шията й се разля бледност, като че ли някакво чудовище бързо измука всичката й кръв. Добра отговори с глух, отпаднал от глас. Тука е и от една обля гореща вълна. Мозъкът и започна да работи трескаво. Мислите й се кръстосваха в лодешко безредие. Учителката. Светица. Нега загине и тя. Нека се измърси от глава до пети. Ето и нейният мъж я е изостави, сега и тя ще отвори вратата на Бея. Умна за трима мъже, учена. Всички се покланят. Нека легне и тя с чужд мъж, с Турчин. Ще видим тогава какво ще каже Велко, къде ще гледа. Ех, как ще се смее добра тогава. Нека и тя, светицата, стане курова, нека и тя зачене дете от Турчин. Е, няма да има по-голяма сладост за добра. Но защо? Какво и е бе сторила учителката? Тя, Дона, тя и взе велко, тя, а старите жени в селото плюеха след нея, след добра. Ето защо, ето какво и е бе сторила тая гражданка. Ще я видим сега дали ще устои? В сърцето на добра кипеше буйно и злоба, и ревност, и обида, и омраза. Но лицето й придоби хитър, лукав, предизвикателен израз на сводница, тя се обърна към Бея с меден глас. Тук е тя, учителката. И е съвсем сама горе. Двамата стари умреха, а мъжът и е с комитите. Като разпусне децата, тя остава горе съвсем сама. Кои ще чуе и види. Младичка е тя и крехкичка като мрена. И мъжа си не е видела, кои знае от кога. Беят поглъщаше всяка нейна дума и току се омълча. Виждаше се, че мисълта му не беше тук, той ставаше все по-неспокоен. Кога пуща да скалицата децата? Ами доста късно след обед. Те се виждат от тука, е и там по пътеката минават, дигат врева, млъкнаха. Но говореха ясно погледите им, всяко тяхно движение, дори и мълчанието. Беят беше като унесен, обмисляше, кроеше и не можеше да прикрие вълнението си, предвкусвайки отдавна желана наслада, предчувствайки постигането на една трудна, но хубава победа. Гражданка, учителка, жена на комита. Вдаден в мислите си, които се въртяха в главата му все едни и същи, той час по час преглъщаше и мокреше с върха на езика засъхналите си устни. И не забелязваше бързите, дебнещи погледи на добра, които го близваха като пламък. Хайде добро, кога ще приготвиш яденето? Още малко. Ама ти си много нетърпелив. Дона чу стрелите и видя турците отгоре, от площадката, още като слизаха в долината. После видя как навлязоха в двора на добра. Това беше Селим Бей, нямаше съмнение. Тя се върна в училището, децата бръмчаха, наведени над плочите и читанките си, както ги беше оставила. Тя продължи работата си, макар малко несигурно, но дори сама се очудваше на спокойствието си. В гърдите й бе заседнала ледена буца, но то не беше нищо. Тя чувстваше, че се владее. Така се промъква понякога страхът в човешкото сърце, неусетно и коварно, или това е волята, която го потиска, не му дава да завладее човека. Дона беше сред учениците си. Не ще посмеят да дойдат турците, докато са децата тук. Но спотайващият се в сърцето и страх Изеднъж избухна, ами те, ако дойдат, ще прогонят децата. Само с един изстрел могат. Ще се пръснат дечицата като пилци и тя продължаваше работата си, но вече като без душа. Децата се вглеждаха в нея. Доно улавеше в тренчените им погледи, пълни с неясно съчувствие и оплаха. Дойде и несигурната решителност на отчаянието. Да става каквото ще. Нема да пусна децата, докато не свърша часовете си. После, ще видим, но времето не спираше. През прозорците се виждаше, как се бяха удължили сенките вън. Връбчета се събираха на ята и цвърчаха оглушително. Ниско надвесеното слънце огряваше северните височини на планината. И Дона каза с глух глас, като да беше затъкната кърпа в гърлото й. Хайде сега, деца, вървете си. Утре пак на време. Тя едвам дочака да се отдалечат надолу по пътеката и последните няколко деца върна се бързо и пусна кучетата. Сетне влезе в къщата, затвори и голямата, и малката врата, която водеше към задния двор, бутна с разтреперени пръсти с железните резета, подпря здраво вратите с дърветата, които преди бе донесъл велко. В къщата стана тихо и тъмно, през малките прозорчета, на които имаше железни пръти, едва се предсеждаше бледата светлина на гаснещия ден. Никой не може да влезе тук сега. Дона приседна на съндъка въгъла. Нямаше повече сили да стои на нозете си, но бързо се успокои. Ето, децата слизат отгоре. Подвикна Селим Бей, задъхан от нетърпение. Той и преди това едва се задържаше на едно място. Пристегна си ляха си, взе пушката и излезе, накуцвайки с лявата си нога Хайде, Агалар! Вън го чакаха двама от най-верните му другари, въоръжени и те до зъби. Извикал ги бе от съседния двор и дълго ги държа вън готови. Те тръгнаха след него като верни кучета. Ако погледът на добра, с които сподири тя Бея, би бил пламък, за един миг турчинът би се превърнал на пепел. Ала имаше и други зорки очи, и други пламенни погледи, които следяха какво ставаше около къщата на Добра. Когато излязоха тримата турци и се отправиха към пътеката за площадката горе, зад тях се чу шепот, тихи гласове, през плетища, край огради. Отиват горе, ами учителката, учителката. Децата, които се връщаха от училище, срещнаха тримата турци и подплашени, се отклоняваха от пътя им, после бързо затичаха нагоре, по-отсамната страмнина над долината. Те се разпиляха по кривите пътеки и улички, пресрещаха ги с подавени гласове. Къде отиват турците? Сама ли остана учителката горе? Сама. Сама е горе. А горе, от към площадката, се чуваше вече лаят на двете кучета, отекваше на разни страни бърз и яростен. Малко по-късно горе изпукаха няколко пушки. Турците стреляха по кучетата понесе се жален, болезнен кучешки вой и полетя над долината. По страмнината от сам, по дворища и по пътеки се надигаха и се надпреварваха тревожни гласове. Учителката! Учителката! Първа се показа, от земята ли изникна? Баба Клисурица. Тук и там по пътеките след нея се зададоха и други жени, размахали ръце в отчаяние и с нарастваща смелост. Скоро, скоро! да спасим учителката. Всички, всички. Проточиха се редици от жени, върволици от мрави, спуснаха се в долината и сетне цялото село видя, как баба Клисурица ги водеше като царица пчела роило се улище по стръмната пътека на към високата каменна площадка. Наизлезли бяха и турците, другари на Бея, и гледаха с глупешка почуда тая размирна, тревожна сюрия от жени. Не се досещаха за нищо, те и гледаха като овни и зад селските плетища. Излязла бе на двора си и добра. Тя проследи бе е по пътеката нагоре, видя и децата, които се връщаха от училище, видя и баба Клисурица, която поведе жените. А те, кажи го, почти всички минаха край нейния плет и нито една не обърна лице към нея, не и махна с ръка да тръгне и тя с всички. Тия жени бързаха да спасят учителката от бея, а тя добра го изпрати горе. Тя гледаше мълчаливо шарената тълпа на жените, които бързаха нагоре. И като че ли виждаше пожар, който сама бе подпалила. Така тревожно, така лудо биеше сърцето й. Всичко наоколо се обърна, завъртя се пред очите и в шемет на вихрушка. И вътре в нея, като в празна тъмна пещера, проеча вик, проеча нейният собствен глас – Що ми е сторила учителката, та искам да я погубя. Бесна кучка съм аз, проклета. Ето всички, всички тичат при нея. Тя дръпна за братката си, за да не се задуши. Някаква незнайна сила я тласна надолу, подир другите жени. Отвори, да скалице. Дона позна гласа на Бея, макар да бе го чула само еднаш. В същото време, заедно с гласа на Турчина, тя чуваше жалния вой на едно от кучетата, което беше ранено от турците. Всеки косъм по главата й оживя и се раздвижи. Вратата напъвана отвън леко пропукваше. Отвори, до настана и сама себе си вече не чувстваше, като че ли друг някой вършеше това, което тя вършеше. Стана и отвори съндъка. На дъното под дрехите, които бяха наслагани там, беше револверът, който бе и дал Велко. Тя го извади, лъскав и тежък. Седефът под дръжката му грееше меко в ръката й. Черната дупка на цевта се насочи към лицето й строга, вледеняващо студена зеница. Дона седна отново на съндъка с револвера в скута си. Сега тя усещаше ясно студената тежест на оръжието и беше по-спокойна. Макар да не знаеше, макар да не мислеше към кого ще насочи револвера в най-страшния миг – към Бея или към себе си. А най-страшният миг идеше бързо. Вратата трещеше под силните удари отвън, дори и дърветата, които я подпираха, се поклащаха. Дона се бе излъгала. Вратата нямаше да изтрае още дълго. Разбойниците сега не викаха да отвори, а блъскаха вратата с пушките си и рамжаха, ревяха разярени. Жените се струпаха в полукръг, но доста далеко от тримата турци като че ли смелостта им стигна едва до тук. На предната редица беше баба Клисурица и гледаше си изблещени старчески очи, как насилниците разбиваха вратата. И тя първа пристъпи с половин стъпка. «Ще разбият вратата! Ще разбият вратата!» Шушукаха, стенеха в оплахата си жените, притискаха се към баба Клисурица. Тя отново пристъпи. И тъй, докато беше по-далечко, продума несмело. «Ама какво правите там?» А ги ще оплашите жената. Учителката ни ще я оплашите. Обърнаха се и тримата турци с пушките си в ръце, задъхани, потни. Какво, какво? Изкрещя беят. Я се махнете, че да не ви подпаля. Кошулите с некой фишек. Обърнаха се отново и тримата да блъскат вратата. Но сега някак отпуснато, като че ли от една шумора пресече ръцете им. По песъчливите каманаци, зад тях се чуваше скърцащият шум на предпазливите стъпки на жените, които се приближаваха по някакъв общ поптик. Озъби се гневно беят, тръсна глава и насочи пушката си към тях. Ама още ли сте тука, Мори? Ей сега майчищата ви ще разплача. Жените се спряха, притиснати една до друга, обградили сега с жив плед тримата турци пред вратата. Баба Крисурица, беше пак на предната редица и викна с дебелия си глас, като че ли гърлото и от еднаш се отпуши. Какво искаш да правиш ти, бей? Нема да ти дадем учителката. Нема да ти дадем учителката. Нема. Надигнаха се един през друг крясъци. Живият плет около турците още повече се приближи и Повече и нямаше на къде. Турците бяха здраво притиснати. Оставаше сега само да се сбият с жените или да стрелят в тях. Селим Бей тупна с приклада на пушката си на земята и се подпря с две ръце на цевтаи, по-зеленял от яд, а леният му фес се бе смачкал, лъскавият копринен пискюл се размахваше пред очите му. «Какво искате?» – продума той с отпаднал, хриплив глас. «Хайде вървете си, откъдето сте дошли, че всички ще ви изчукам!» «Как смейте вие да!» В същия миг стената, що бяха образували жените, сама се разтвори, и в тясното място пред вратата се втурна добра, задъхана. Душата и ще излезе с разрошени коси. Лицето й беше пребледняло от вълнение и умора, очите й пламтяха. Тя протегна две ръце към Бея, малки и бели, кротко докосна гърдите му. «Хайде, Селим Бей, немаш работа тука!» «Аз те излъгах! Учителката не е тука!» «Ето, всички тия жени ще ти кажат, Нема я тука, учителката, излъгах те аз, да ти се посмея. Нема я, нема я тука, чуха се и други гласове. Добра лъжеше. Това знаеха и турците, и жените. Тя лъжеше, за да може Селим бей да се оттегли с чест. Той се огледа, погледна и другарите си. Нямаше друг изход. Какво да избия ли всичките тия жени? Те бяха, може би, повече от 50-60 и биха го разкъсали заедно с двамата му другари. Живата стена пак се разтвори. Жените чакаха мълчаливо. Беят израмжа нещо на своя език и си тръгна. Другарите му го последваха. Добра го проследи с очи. После се хвърли на вратата и заудряс. Малкото си умручи. Излез, учителки, не бой се. Отидоха си турците. Тогава баба Клисурица протегна ръце, в копче криви пръсти в пояса на Добра и я дръпна. Хайде и ти си върви с твоя бей. «Хайде, никаквице!» Задърпаха я и други ръце и добра отхвъркна далеко от вратата. Около нея веднага се сключи тесен кръг от ръце и нозе, които се присвиваха и размахваха, готови да ритат, да дращат, да късат. «Хайде, никаквице!» «Курво! Ти си ги пратила поганците тука а?» «Знаехме си ние!» «Курва, турска пачавра!» Добра се присвиваше все повече, сякаш да изчезне, колената й се подгъваха и ако в този миг само една от жените я удареше или само да я дръпне с два пръста, за няколко минути би била превърната на кървава дрипа. Но се чунат засилващите се викове и крясъци си един глас, познат на всички жени. Не, не, не! Оставете я! Моля ви се, жени! Бабо Клисурице, всички вие сестрици! Оставете я! Моля ви, ето! до добра, както я бяха притиснали жените, се изправи Дона. Жените се разколебаха, не знаеха какво да правят, а в това време учителката издърпа в страни добра и застана между нея и разерените селенки. «Що правиш, учителке?» Нададе вик отново баба Клисурица и пак протегна ръце, като железни куки. «Дай я сам тая джедия! Ние ще я наредиме, не ли и се каза да не пуща при себе си поганците?» Не е бабо клисурице. Прегради пътя и с разперени ръце дона. Оставете я да си върви заради мене. Оставете я. Бог ще я съди. Хайде, върви си. Бързо обърна се тя към добра и я побутна на към пътеката. У-у, викна някой от жените. У, у развикаха се всички жени там с грозни гласове. А, у курво! Добра повлечено зе с наведена глава, а ръцете й висяха като пречупени. Смрачаваше се. «Ще пиеш ли още едно кафе?» Бей, попита добра. За втори път подканяше тя Бея да пие още едно кафе след вечерята. Беят седеше край огнището, изпружил нозе и мълчаливо пушеше. Те бяха сами в стаята. В съседната стая спеше детето на добра. Там беше и старата и свекърва. Тихо беше в цялата къща. Само нощният есенен вятър виеше настойчиво и досадно в кумина. Добра се погрижи да останат сами с Бея след вечерята, а сега като че ли и двамата се отекчаваха. Всъщност, всеки един от тях беше твърде много заед със себе си. Селим Бей беше нацупен като дете, на което са отнели любим, сладкиш. Учителката и тоя път се изплъзна от ръцете му. И колко глупаво я е изпусна! трябваше да отстъпи пред няколко жени. Той я желаеше не само защото беше млада и хубава, но още повече защото беше гражданка и беше жена на един комита, на Велко Скорнев, които усъкати лявата му нога. Не беше свикнал беят да претърпява неуспехи, не беше свикнал да се отказва от прищевките си. Ама, той пак ще се качи горе. Само тая драка тук все ще му пречи и той хвърли враждебен поглед към приятелката си. Добра бе започнала да му дотяга. И това дете сега, а той не знаеше дали наистина е негово. Нямаше кеф тая вечер с Селим Бей. Добра улови злия поглед на Бея. Заседнала бе тя като дива круша в преситеното гърло на Турчина. Нека и тя му се бе наситила и преситила. Стига вече край. Добра бе надянала маска на смирение и кротост, дори и гласът ти приличаше на котешко мрънкане. А в същото време в нея ту бушуваше буря, ту мисълта и с едно страшно спокойствие решаваше съдбата на Бея и нейната собствена съдба. Да беше турчинът повнимателен, той би забелязал в погледа й, колкото и да се прикриваше тя, би забелязал и опустошителната дива сила на бурята в душата й и, и късите мрачни затишия на тая страшна буря. Когато Добра покани за втори път Бея да му направи още едно кафе, тя бе решила вече да сложи смъртоносна отрова в кафето. «Хайде, направи още един кафе», каза Беят след продължително мълчание, без да я погледне. Добра усети как пропълзя мраз от сърцето и през цялото тяло до върха на пръстите й. Това беше един дълъг миг. Тя сложи спокойно в джезвето кълца на захар, сложи три лъжички кафе, Беят обичаше погорчило кафе и след като хвърли към него поглед, бърз като светкавица, сипа в джезвето и някакъв прашец. Сетне студена вода, кафето да се вари бавно, за да хване хубав каймак, добра ходи нарочно в града, за да купи отровата. Тя не бе мислила преди това за отрова и смърт, но щом получи вест за връщането на мъжа си, отиде и даде цяла жълтица на един турчин билкар, искам да отровя две кучета, каза му тя в неговото затулено дюкянче. Едри, силни кучета. Имаш ли такава, по-силна отрова? Имам. Ще отровиш две кучета с нея. Той прибра жълтицата и даде на младата селенка отровата със спокойно, безстрастно лице. Ти искаш отрова за кучета. Ето, силна, люта отрова. С нея ще отровиш и 10 кучета, но ти можеш да отровиш и себе си, ако искаш. Ако ме попита някой, ще кажа, продадох и отрова за кучета, добра се върна в рожден и скри отровата. Мислеше тя да отрови мъжа си, щом си дойде и щом започне да я съди. Но изпоред това, дали я обхващаше страх от мъже й, или бременността и дотягаше, или я обхващаше лошо настроение, или жажда за хубав живот, тя един път мислеше да отрови мъжа си, друг път себе си, трети път и себе си и него. Или, може би, няма да отрови никого. Ами беят лесно ще я отърве от вече ненужния и опасен съпруг, чийто образ бе доста избледнял в нейната памет. В душата и ту се надигаше горчива матилка, ту се понасеше тя в своето лекомислие като парушинка, подхваната от вятъра. Но отровата стоеше скрита в съндъка й. Бурята започна, когато добра видя, как всички рожденски жени бързаха. Тичаха да спасят учителката. Изпълни се душата и с черен мрак, и в него избухваха светкавици, а кръвта и шумеше, бучеше като придушъл порой. Защо съм? Защо съм жива? Една е тя в цялото село, прокълната, презряна. Комитите, всички ги наричат народни люде, тръгнали са по народна работа. И те я съдиха и осъдиха. А тя, напук, не устоя да не приема Турчина. Накара го вратата да разбие. За всички иде съд, ето тя сама се съди. Не дочака мъжа си, стопанина си. Всички други жени, които имат горбечи, чакат мъжете си по година, по две, по десет години, ако трябва. Чакат, съхнат и вехнат, младост прегаря. Чакат. Такава е Орисията, като дойде. Ще чакаш, ще гориш на пепел студена, ще се превърнеш. Тя не дочака, а сега мъжът се връща и сметка ще поиска. Дай сметка, чисто ли е сърцето ти? Не е чисто. Турчин прибра в къщата си, с турчин спа. Ами не пусна ли при себе си и Никола Гърбев, и стоян Крундир, който може и баща да й бъде, той я е дъркол с червен врат и с две педи мустаки. Тя, никаквицата, една в цялото село. Раз се дигнаха по много къщи заради нея, мъжете пошторяха, а на нея и беше весело. Ще мине мъж по пътеката, а тя знаци дава да го подлуди. После пък турчинат. Дай сметка за всичко. Защо съм жива? Тя ще умре. Трябва да умре. Ето, ясно стои пред нея, пред очите й. Кафето ще се свари, ще налее две чашки. Една за бея, и една за себе си. Това се пада на тях двамата. Няма друго. И той бесен побеснял, цялото село плаче от него. Само тя се намери да тръгне с него и негово дете носи в отробата си. Ами нейното дете, това дето спи сладко в другата стая. Какво ще стане с него? То ще я потърси утре и няма да я намери. Тя ще лежи тук мъртва, с вкученени челюсти. Ах, Боже, Боже, няма да те чуе Бог тебе. Никому не си мила ти. Всички тичаха да спасят учителката и ти отиде, а тебе с камъни ще те убият. Няма за тебе живот на този свят. Комитите ще те убият, Лозан ще те убие, жените ще те разкъсат. И беят те гледа като престояла гозба. Умри си, умри си поскоро. Скри се в гроба, да не те виждат людете. Страх ме е! Страх ме е! сама в гроба под земята. Тежи, тъмно е, студено. И черви и пъплят, змии под земята в тъмното. Ах, Боже! Няма да те чуе Бог, никой няма да те чуе. Ето кафето ври в тенекияното джезве. Ври, надига се. Ти няма къде да бягаш, няма къде да се скриеш. Комитите ти забраниха да пущаш бея, ти го пусна. Мъжът ти си иде и ще си дойде, сметка ще ти поиска. Ти сама каза вчера, че си изпратила Бея при учителката. Жените с ногти ще те разкъсат. Беят ще си отиде и никой няма да те спаси, да те пожали. Ами, иди при Бея в града, стани къдъна, потурчи се. Не, не, по-добре да си умра. Секи ще каже. Такава беше тя, никаквицата, и най-сетне отиде и се потурчи. И Беят, колко ли ме иска, да бъда там слугиня на жените му. Не, барем това нема да направя. Да се откаже от детето си, от християнската си вера. До тука стига. Ето кафето надига се. Дали нема да го познай беят? Порой бочеше в нея, мълни и прорязваха с гъстилия се мрак в душата й. Тя се проклинаше, плачеше от скръб за себе си, плачеше от страх пред смърта, плачеше горко за детето си. Ала друга една сила стоеше над всичко това. Една обладала мозъка и мисъл, властна и неотразима, едно взето решение, или това беше лудост, беше една станала вече разруха в душата й. Бледата маска на лицето й не се променяше, студените пръсти на ръцете й не трепереха. Тя спокойно наля кафе в двете чашки, подаде едната на Бея, а другата придръпна към себе си. После стана – Сякаш докато поистине кафето й, отида и заключи входната врата, която още през деня другарите на Бея бяха поправили. Завъртя ключа два пъти и го взе, скри го в пояса си. Що заключваш? Рано е още, рече Беят. Нека по-добре. Не ли сме сами? Огледа стаята, търсеше ли нещо? Не, тя се прощаваше с живота, и дано, още малко, още една минутка да продължи този живот. Тая стая и беше толкова позната, но сега и изглеждаше по-нова, по-светла, по-широка. Да можеше да погледне вън, но вън беше тъмна нощ и студен вятър лодуваше в тъмнината. Е, хайде, стига вече. Тя сви отново коляно пред огнището, дигна чашката с отровното кафе. Не можеше беят да забележи, да познае подвиженията й, че тя бе тръгнала вече към гроба. Шумно сръбна турчинат от чашката си. Още един път. Хъм горчив си го направила. Сръбна и добра от своята чашка и на усети си стиналите си устни горещо ли беше кафето. Горчиво ли беше? Ти не ли го обичаш по-горчиво? Каза тя, и всичко беше, както винаги. Дори и в нея самата всичко затихна в тоя миг. Изпи кафето си селим бей, макар и без ослада и спи своето и добра. И в ушите й или в самото й сърце се надигна страшен писък. Майчице, сега ще умра. Тя скочи. Беят я гледаше очуден. Добра избяга в съседната стая и тръщна вратата. Отиде да види още еднаж детето си и не се върна вече. Там я намериха на другата сутрин, легнала ничком до леглото на детето си, мъртва, с помодрели устни а беят бе умрял до заключената врата. Опитвал се е да излезе вън, да повика другарите си. Дрехите му бяха разкъсани и се виждаше как се бе борил със смърта. Никой не бе чул нищо през нощта. Само кучетата и соколните дворища бяха лаяли през цялата нощ. Мнозина вече люде, дори и сред тия, които стояха по-далеко от революционното брожение, усещаха, че над цяла Македония се надигаше буря. Също както и пред буря, от всички страни по хоризонта бяха се задали облаци, далеко най-напред, после все по-близо, пълзяха насам, натежали от вода, бързаха да се слеят, тъмнееше хоризонтът, прорязваха го все по-често светкавици, чуваха се тътнеш, наближаваха да се слеят тъмните облаци от всички страни и да се излеят над цялата страна в кърва в порой, сред огън и гръм. Поради Аскера и заптията околийската чета рядко се отбиваше в дебрища, но през последните няколко месеца тя влезе три пъти едно след друго в селото. А не беше сега, както някога. Да влезе и излезе цяла чета, едва ли не пред очите на цялото село. Сега влизането на четата създаваше много грижи и тревоги. Нараснала бе тя двойно и тройно, трудно беше да се крие и да се храни, излязла бе и заповед, от Цари град да се унищожава всяко село, в което се открие комитска чета. На тия зачестили влизания в дебрища най-много се противеше Милош Ванков. Какво правите вие, караше се той с воеводата и с Наумов. Селото е пълно с турци. Ще се излъже некои да каже, некое дете ще продума, а немам вера, аз ни в ничови дори. Ами ако дочуе за вас, Анте Богев в ханджията. Войводата и Наумов все това отговаряха. Тъкмо за това идваме в дебрища, че има турци. Най-сигурно е тук да се скриеш в самото свърталище на врага. Ще те търси и гони навсекъде, а най-малко ще се сети да те потърси в своето леговище. От нашите вие ще ни пазите, това е ваша работа. Не ли сте комитет и толкова много люде? Планината е за вас, настояваше Ванков. Времето е хубаво, шумата по горите още не е окапала. Сърдеха му се и не му се сърдеха. Той беше прав в страха си за селото, за четата. Но пак той най-много тичеше да настани комитите на по-сигурно място. А бе дошло тежко време за четите. Плъзнали бяха навред големи турски потери, ходеха по пътища и пътеки. Влизаха по селата, мъчеха селените да ги хранят и поят. Още повече ги мъчиха да им казват къде са комитите полската чета на Гюрета Павлев пребяга и тя в планините опита се и тя да влезе еднаж в дебрища, но я препратиха по други села. За нея беше най-трудно сега да се движи из полето, нямаше да да се крие. За потерите беше по-лесно да кръстосват полето от едно село в друго, планините бяха страшни със своите долища и гори. Дебрищкият скер също не се задържаше много в селото. Дигаше се през ден, през два, ходеше по целия железник и се връщаше пак само за няколко дни да си отдъхне за малко в казармата. Войниците се уморяваха от честите походи из планините, бояха се от комитите и бяха зли, та не смееше да им се изпречва на пътя. Дебрищани пак затваряха с лостове портите си и селото, се съживяваше едва когато аскерът тръгваше на поход. Но пък често се случваше да се отбие в селото друг аскер, друга някоя потеря, на път към размирните железнишки села навътре в планините. Понаплашиха се много люде в тия тревожни дни, а имаше някои и най-вече между младите, които се радваха нездържано при тия страхове и тревоги. Бояха се някои от мъки, смърт и гибел, а други се радваха, че борбата се разгорещяваше. Милош Ванков се караше и на едните, и на другите. Към края на лятото, през последните му дни, Дебрища едвам избягна своето може би пълно унищожение. Настанало бе такова време. Случи се тъй, а не беше никак чудно по уния дни, че така се случи. За по-малко от едно денонощие в дебрища влязоха двете чети, околийската и полската. Върна се от потеря Дебришкията скер, влезе в селото и друг Аскер до към 200 души. Най-напред прати вест полската чета. Беше скоро след полунощ. На един от прозорците на долния, кат на Веляновата къща, тихо се почука. Кузман Велянов веднага скочи, позна кои чука на прозореца му. Въведе той в къщата си Йолета Ядрев. Току-що пристигнала в кошарата му край селото четата на Гюрета Павлев. Последите й вървяла голяма потеря. Гьоре Павлев искаше да се скрие в дебрища. Излязоха незабелязано Кузман и Йоле, Близостта на казармата до къщата на Кузман беше толкова опасна, колкото и полезна за такива случаи. Ходиха те двамата по селото в тъмнината, дигнаха от леглото още на колцина от людете на организацията и далеко преди да се раздени, въведоха четата в селото. Полската чета сега се състоеше от 8 души. Пораснала бе и тя, макар това за нея да беше най-опасно. Настаниха я в две къщи в градската махала както я наричаха, понеже беше между реката и пътя за града. Наредиха и стража да пази гостите и двамата мъже се прибраха по къщите си. Едва ли беше минало един час време и Йоля Ядрев пак почука на прозореца на Кузмана. «Нема спане тая нощ», каза Йоле. «Колко остава още, докато се раздени?» Сега те трябваше да посрещнат околийската чета, 26-ма бойци настаниха и нея в градската махала, в шест отделни къщи. Тая махала беше най-изгодна за такива гости. Беше най-отдалечена от казармата, също и от чершията, дето беше пък леговището на заптиите. Преди да се разделят, почти на разсъмване, Кузман каза на Юлета. Сега само Господ да ни пази. Стане ли нещо, цялото село ще отиде. Не може да им се откаже, отвърна Йоле. Потерите по пътите им вървят, не се трай веке, Кузмане. Не ще изтраем още дълго така. Скоро след като се раздени, прибра се в казармата си дебрищкият скер. Цяла седмица беше по железник. Които дебрища ни знаеха за двете чети в селото, попоглеждаха изпод вежди на към казармата и тихо въздъхваха или поклащаха глави. Хеме, де да видим какво ще излезе. Едващо бе започнало да бие клепалото за вечерния същия ден – Току се зададе по пътя от към града Чернило от аскер и се изсипа в селото. Напълни се целият селски площад. Бяха към 200 души Аскери, уморени, от дълъг път, потънали в прах. Бимбашията им веднага прати в казармата да питат Дебришки и Юзбашия дали не може да се прибере там и той аскер. Юзбашията отказа. Войниците му били преуморени, нека Бимбашията настани своите войници в селото, по къщите. Тогава бимбашията потърси коджабашията, кмета на селото. И нямаше търпение да чака, а накара едно заптие да го заведе при Анте Боги в ханджията. Посрещна го Анте на вратата на хана си и, както винаги, с позапретнати ръкави на джамадана си, препасан с тънка вълнена престилка, макар да имаше два маслуги и вече отдавна нищо не похващаше. Той беше нисък, много шишкав човек, с двойна гуша и малки, съвсем бели вече мустаки, а ниско над очите му беше натиснато плитко фесче с кирлив край и пискюл, които се клатушкаше на едната му страна. Стоя пискюлия е фес Анте Богев искаше да прилича на гражданин и винаги го носеше така натиснат над очите си, като да беше някакъв особен знак. Той дишаше тежко, гърдите му непрестанно свиреха изтънко, жаловито и някак отделно от гласа му. Ти ли си коджабашията? попита бимбашията на турски. Аз забите Фенди, отговори Анте, а гърдите му като ехо и хии. Той гледаше офицера спокойно, без страх са старческите си очи, опулени и мътни. Веднага ще ми намериш помещение за Аскера, каза бимбашията и посочи с ръка. Тук в хана 50 души, а другите ще настаниш по къщите. Всички ще идат по къщите, забите Фенди. Ханът ми не е казарма. Утре е пазарен ден тук, ще дойдат селени. Ти слушай какво ти казвам аз, Коджабаши. Слушам аз и аскерът ти няма да остане на открито, но в хана няма да пусна аскер, забите ефенди. Ихи! Свираха още по-силно гърдите на стария ханджие. Той добави. И аз съм царски човек, забит ефенди. Ти бъди рахат. Той говореше добре на турски и не се боеше от турците, беше познат техен приятел. Бимбашията мълчаливо се отдалечи към селския площад и остави ханджията сам да си прави сметката. А той, Анте Богев, дръпна ръкавите на джамадана си, разпаса престилката си, както правеше винаги, когато излизаше от хана. И викна на единия от слугите си. Иди кажи, бре, на тоя вършлю кротцето да дойде веднага тука. Кротцето беше негов послушен помощник в селските работи и той нищо не започваше без него. Чакаше го ханджията и сега пред хана си. Нека почака малко и бинбашията. В това време пред ханджията неочаквано се изпречи един млад момък. Дедо Анте в градската махала Аскер няма да пращаш, рече му той бързо, тихо, но колкото говореше устата му, още повече говореха и очите му, и цялото му лице строго и зло. Старият ханджия спря върху него в тренчения си мътен поглед, помръднаха му стаките му а гърдите му свиреха пискливо. И хи, кои си ти, бре? викна ханджията. Ти ли ще ми заповедваш, що да правя? Аз и от забитина не се плаша. Наредено ми е да ти кажа, прекъсна го младият човек. В градската махала Аскер няма да пращаш. Ханджията поприсви очи, сякаш го гледаше отдалеко, пискюлът на феса му се поклати. Аха! Разбрах, комити има там, нели? Младият човек стискаше зъби и току и съска. Може и да има. Чудо ще направиш, дедо Анте. И не викай, не викай. Чудо не, ами чудо. Викна още по-високо ханджията. Вие искате да погубите селото, хайрсъзи с хайрсъзи, а не аз. Пуснали сте комитите в селото, ха сега да видим. Триста души аскер има тука. Нека ги изловят, нека ги избият, да миряса светът от них. Младият момък изчезна. Той влезе в работилницата на Кузман Велянов. Там бяха и Борис Глушев, Мило Жванков. Младият човек им каза оплашен. Не дава дума да му се продума. Вика! Закамва се, нека ги избият. Вели, 300 души аскер има в селото. Какво? Викна глухо Ванков и кръв бързо нахлу по врата и лицето му. Иска да ги предаде ли? Той е Луд. Но може, може, той е мръсен чурбаджия да извърши некоя гадост. Кузман стоеше сред дюкяна си замислен и въртеше очи. Види се, не знаеше какво да измисли. После каза, да му го изпратим Йолета или друг, некой от селската чета. Ще направи беля, той е вещер, голема беля ще направи. Не, не, възрази Ванков. Не, Йоле, по никакъв начин с него по голема беля може да стане. Отдавна е време Йоля да му види сметката на тоя дъртак. Обади се Борис. Аз ще ида при него. И излезе. Ханджията викаше пред хана си с зачервено лице. Кротцето още не беше дошъл, но Анте се гневеше повече на селските комити. 20 лири ми взеха. Сега всички ми паднаха в турбата. Ще ги затрия до корен. Дошли са да ме заплашват. Парите си искам аз. Борис се приближи. Дедо Анте. А, и ти ли си дошъл? Остави баща си в града и стана селски зет. Знам те аз и тебе. Що и ти ли ще ме молиш за них? Парите, чуваш ли, парите ми върнете, 20 лири злато. Старецът викаше като безумен, като че ли искаше да го чуе цялото село и не се знаеше докъде можеше да стигне той. Борис пак започна. Дедо Анте, успокой се. Ти сам помисли, Ханджията не го слушаше и продължаваше да вика. Започнаха да се събират люде наоколо. Борис се върна в дюкяна на Кузмана. Дедо Анте наистина е полудел, каза той. Вика и само да го чуят турците, всичко е свършено. А може да отиде и направо да им каже. Парите си иска. Иска да му върнем 20 лири. По селото бе тръгнала вече малва. Нещо лошо ще стане. Комити имало в селото, за това е дошъл аскерът. Раздвижиха се люде по улиците, уплашени, развълнувани. Някои се спираха пред работилницата на Кузмана, дори надзъртаха вътре, да узнаят какво става или чакаха заповеди. Тогава Кузман разпаса мешинената си престилка и както си беше с запретнати ръкави, отправи се към вратата. Едва от прага се обърна да каже. Вие почакайте. Той мина бързо пред хана на Анте Богев, нямаше откъде друга да, да мине и отмина нататък, а старецът господири с нови викове. Ето го и баш кумитата. Сега ще ви оправя аз. Парите си искам, брей, или майката ще ви разплача. Кузман не се обърна и да го погледне. Малко по-надолу, в една съседна улица, беше къщата на ханджията. Кузман се запъти нататък. Улицата пред къщата на Анте беше пуста. Той се спря пред портата, Побутна я леко. Вътре в двора, недалеч от портата, си играеха внучетата на ханджията. Две момиченца и едно момче на около 4 или 5 години. Кузман побутна още повече портата, огледа широкия двор. Не се виждаше никакъв друг човек наблизо. От към дъното на двора се дочуваше глухо ръмжене на куче, подрънкваше там и Синджир. Кузман знаеше, че Анте Богев държеше зло куче и за това денем го връзваха с Синджир. Той влезе бързо в двора. Приближи се към децата. Кучето нататък излая и повлече Синджира си. Кузман се наведе, взе момчето в ръцете си и го дигна. То го погледна очудено, зяпнаха в него и другите две деца. Хайде при дедо, рече тихо Кузман и се помъчи гласът му да бъде ласкав. При дедо анте. И той се върна с бързи стъпки към портата. Кучето след него лаеше и се дърпаше яростно на синджира си. Кузман излезе от портата и се запъти не към чершията, а по обратна посока. Момченцето беше единственият внук на Анте Богев. Умрял бе преди няколко години единственият син на ханджията, бащата на малкото момче, тато беше негов единствен мъжки наследник. Малко по-късно, пред стария ханджия се изпречи същият момък, който пръв го предупреди да не настанява скер в градската махала. И му речи, «Внукът ти е в сигурни ръце, ама ти нема да го видиш никога, ако пратиш скер в градската махала» и отмина. Антебогев се загледа след него, след това лицето му, колкото беше румено, цяло се покри тъмно червени сини петна. Досети се той какво бе станало и викна, «Ах, вашата майчица! за сърцето ме ловихте. И си, свиреха сякаш някъде в страни гърдите му. Кроцето още не беше дошъл, но Анте Богев се спусна сега сам да настанява Аскера. Настани го в чершийската махала, по горната махала, пусна и в хана си Аскер. Към градската махала дори се боеше да погледне. Едва когато настани Аскера, от някъде изкочи пред него кроцето, опулил уплашени очи. Той беше много беден човек и все като оплашен, но се чувстваше щастлив, когато тръгнеше из селото като помощник на Коджабашията. Тоя път бе закъснял някъде и дотича за пахтян. Анте го блъсна с лакът. «И ти ли си против мене, бре? Къде беше до сега?» Хвана го за ръкава, дръпна го към себе си. «Иди, кажи!» – израмжа той в лицето на помощника си, да го напръска с слюнка кажи на Кузман Велянов, че всичко стана по них воля. Чуваш ли? По них воля. Отивам, дедо Анте. След малко кроцето се върна с отговор. Кузман рече добре. И рече още, че то тая нощ ще преспи у добри люде. Така рече Кузман. Ще преспи то у добри люде. Гърдите на ханджията свираха остро, но той нищо не отвърна. Погледна една минутка кроцето с презрение, с бесилна ярост, и се отправи към дома си. Снаха му вече за трети път пращаше люде да му кажат, че внукът му бе изчезнал. Отиде той да я успокои и ръмжеше глухо под носа си. През нощта и двете чети се измъкнаха незабелязано от селото. Цялото село бе узнало какво ставаше тоя ден и тая нощ в дебрище. Не узнаха нищо само турците. Още в зори на другата сутрин някой почука на портата на Анте Богев излезе да отвори сам ханджията и пред портата намери внучето си само, като да бе паднало от небето. Скоро след като прекара едно тревожно денонощие, в дебрища и след като бе ходил някое време с четата си по железник, Гюре Павлев се реши пак да слезе с дружината си в полето. Да видим какво става по нашите села, там рече той. Ще ни забравят людете. И агите са позагубили сега дирите ни. Той се бе отеглил в железник, за да запази четата си, но все мислеше за района си, за полето. Глождаше го мисъл, че бе побягнал, че бе изоставил верните си люде из полските села. И още преди да се реши да се върне там, той бе казал еднаш на другарите си:" Е, Харно, ние тука в планината, ама да не мислите, че на тия там долу, в полето, им е много лесно да се разправят всеки ден с турците. Дружината му беше все от полски селени, Та и те все към полето гледаха от планинските стръмнини. Започваше и времето да хладнее горе в планината. Една нощ четата на Гьоре Павлев мина пак край Дебрища и по местността Разполе, близо до това село, се спусна към полето. На това място планината се разтваряше и от тук беше най-късият път за полето, през все по-низки ридища надолу. Нататък в подножията на тия ридища имаше две турски села – Бегово и Раздел. Но четата, изви далеко в страни. Гьоре Павлев поведе дружината си направо към койнево. Сега той, след толкова време, нямаше връзка с полските села и реши да влезе най-напред в това село. Псовисъл беселим Бей, а може и кехаите му и поляците му да са се махнали от койнево. Четата влезе в селото късно след полунощ и се настани в къщата на дядо Марко Митрев. Зарадваха се селските люде на четата. И как бяха я усетили, още щом се раздени, къщата на дядо Марко се изпълни с селени, та някои от четниците се сърдеха, че не ги оставяха да поспят безсънната нощ. Е, момчета, успокояваше ги сам дядо Марко. Ами от кога не, сме ви посрещали. Ще си поспите днеска, ще си поспите. Радваха се от сърце селските люде, гощаваха драгите си гости, но Георе Павлев забеляза, че и страхът от тях бе станал по-голям. Той попита, идват ли често турци, потери. Идват, ами. Кажи го всеки ден. А в кулата има ли турци? Само това куче, Ибраим Ага, само той е още в кулата. И тък му той, Ибраим Кехаята на Селим Бей, случайно бе забелязал в лунната нощ четата от прозорците на бейската кула. Той не се реши да отиде през нощта да предаде комитите, а се затвори по-здраво в кулата. Селените веднага бяха сложили стража да пази четата и да следи кехаята. Като видяха, че турчинът и на другата сутрин не излизаше от кулата, те се успокоиха, а не се досещаха, че той се криеше в кулата от страх. Не попита за него вече и Гьоре Павлев, като му казаха, че стражата го следи. Не се случи нищо до към обед. Четниците почиваха скрити в пондилото на дядо Марко Митрев. Селените се пръснаха по работата си, стражите бдяха. А Ибраим Ага бе залостил всички врати на бейската кула и шареше на всички страни с котешките си очи от високите прозорци на кулата. И пак той видя пръв, като се зададе Аскер от към шосето между Преспа и Битоля. Аскерът стигна до Сърпец, остана там една част от него – а друга една част от около 50 души се запътиха към Куйнево. Едва сега забелязаха Аскера и стражите, които пазеха четата и един от тях побърза да съобщи на Гюрета Павлев. Наскачаха осмината комити, поприбраха се, попристегнаха се, но нямаха време да излязат вън от селото, нито пък беше възможно посред бял ден да се скрият незабелязано някъде из полето. До Сърпец не беше далеко, Аскерът бързо се приближаваше към Куйнево. е Павлев и сам видя Аскера от едно прозорче. Не е много, каза той. Трудно ще му бъде да обсажда селото и да претърсва къщите. Залапане идва тука. Иди, дедо Марко, настанете го с коджабашията по другите къщи. Ние тука ще си останем в пондилото и нека всеки си гледа работата спокойно. Излезе дядо Марко заедно с селския коджабашия да посрещне и да настани Аскера, а жените и другите люде от дядо Марковата челят като чели и не забелязваха турците. Алаштон влезе Аскерат в селото, зададе се от към кула Кехаята Ибраим. Пошушна той нещо на Мюлезима, който водеше Аскера, каза му тихо нещо и Мюлезимът. Аскерат се спря на селския Мегдан пред кулата и не бързаше да се настанява по селски къщи, а Ибраим Ага се отправи, без да бърза и той към сърпец. Дядо Марко и коджабашията нищо не подозираха. Едва когато се зададе от към сърпец и другата част от Аскера, заедно с Ибраима Ага, дядо Марко се позавъртя и току се отправи към къщата си. Не ми харесва тая работа, каза той на Гюрета Павлев. Идва и друг Аскер от сърпец. Ибраим Ага отиде да го доведе. Той пак се върна пред кулата, а Георе Павлев накара всички от къщата да се пръснат по съседните къщи и подреди людете си за бои. В двора вън остана само най-старата снаха на дядо Марко, да залъже някак турците, ако стане нужда. Така бе наредил воеводата. Събра се на селския Мегдан пред бейската кула всичкият аскер до към 120 души с двама мюлезими. Коджабашията и дядо Марко се навъртаха около тях, и пак ги подканяха да ги настанят по къщите, но двамата офицери ги изругаха, а Ибраима га се спусна да ги бие. «Аха, вашата майка!» – извика той на турски. «Сега ще видите вие!» Той не искаше сега да говори с гиурите на езика им. Аскерът сега се спусна да обсажда селото и когато безключен живият обрач около малкото село, единият от мюлязимите тръгна с 20 на войници да претърсва къщите. Той повика коджабашията и дядо Марко и ги накара да водят аскера от къща на къща. Турците знаеха, че в селото има комити, но не знаеха в коя къща се крият. И не искаха да си губят на празно времето, да питат и разпитват селените. Няма да кажат нищо мръсните георски кучета. Тръгнаха двамата селени от къща на къща, а зад тях се криеше мюлязимат с скера си. Последен вървеше Ибраим Ага човек, колкото един и умрук, но цял наежен, в едно с кьосавите си мустаки. Коджабашията не знаеше нищо за четата, а дядо Марко все гледаше да отклони Аскера от къщата си. Но най-сетне той бе принуден да влезе и в своя двор. Може би мръсните няма да влязат вътре в къщата. В някои къщи те наистина не влизаха, а дано комитите се спотайват в тъмното пондило. Той се спря пред входната врата на къщата си и се обърна. Ето, ага, това е моята къща. Влизай, влизай вътре, бре, викна мюлезимът. Влизай да видим какво има вътре. И като видя той, че старият човек някак се колебаеше, спусна се към него и взе да го побутва. Ха, влизай, какво чакаш? Влизай. Дядо Марко въздъхна издълбоко, погледа се и бутна вратата на къщата си. Току зад него беше офицерът, струпа се да влезе и аскер, тогава старият човек прекрачи прага, колкото можеше по-бързо и току се дръпна в страни. На вратата остана мюлязимът и струпаните зад него войници. От към вътрешността на къщата се чуха няколко изстрели, после веднага още няколко. Мюлязимът падна на самия прак и вратата започна бавно да се затваря. Но се допря до главата му и остана полуотворена а заедно с Ибраим Ага и селския коджабашия се втурна да бяга през двора. Истрелите от към къщата не преставаха и още трима от турците паднаха, преди да излязат от широкия селски двор. После турците се пръснаха около къщата и спокриха се кои където свари, дотичаха войници и от тия, които обсаждаха селото, дигна се пукот от всички страни. Като видяха турците след някое време, че от никоя друга къща не се откриваше огън срещу тях. А и Кехаята Ибраим бе казал, че комитите били 7-8 души. Целият скер се струпа около къщата на дядо Марко Митрев. Покотяха и стънко, в разбърка на стрелба около 120 маузера. Ясно се дочуваха сред тая вихрушка от изстрели редките гърмежи на четниците. И стежко, и тъпо, като изпод земята. Турците не се решаваха да се дигнат срещу обсадената къща. Щом се покажеше някой зад скривалището си, веднага го настигаше комитски куршум. Цялото село се спота и нигде не се виждаше селянин, заглъхнал бе дори и кучешкият лай рядко се обаждаше по някое куче от към по-далечените по дворища. Ала още като се струпа целият аскер около къщата на дядо Марко, двама по-млади селени незабелязано напуснаха селото, и се изгубиха някъде из полето. Сражението продължаваше. Мина един безкраен час и после още един. Между Аскера започна да се долавя някакво раздвижване. Останалият жив офицер, скрит зад една съседна къща, надаваше все по-сърдити викове, някакви строги команди и току разпращаше на около два мачуши. Той искаше да дигне в пристъпа Аскера, но не се решаваше да го поведе, а не се решаваше и аскерът да се дигне сам срещу комитите. И никой от турците не забелязваше какво ставаше в същото време по-близо и по-далеч около Койнево. Покриви, затулени пътеки пребягваха селени от едно до друго село. Разпращаха ги селските комитски ръководители. После ту от едно, ту от друго село излизаха незабелязано по двама, по трима и повече селени, въоръжени с всякакви пушки – след тях други двама или трима и се събираха всички тия люде по скрити дълбоки долища из полето. След късо време, като че ли дочакаха някакъв знак, те започнаха да излизат на върволици и скритите долове и се стичаха бързо на все по-големи групи към Куйнево. Те бяха повечето млади люде, но имаше и по-стари между тях и съвсем стари надигали всякакви пушки, коси, секири. И ставаха все повече по пътищата, и пътеките вървяха и направо през полето на към Койнево. В далечината се чуваше пукотът на сражението и селените бързаха нататък. От много коли из полето турци бяха забелязали това раздвижване на селените, но никой не се реши да излезе и да ги спре. Вървяха бързо те към Койнево от всички страни и ставаха все повече, събрали се бяха може би над 500 души а скерът в Куйнево се готвеше вече за пристъп. Офицерът бе излязал от скривалището си и пребягваше от войник на войник, викаше, подканяше, ругаеше и риташе войниците с прашния си бутуш. Крещяха, ругаеха, закамваха се тук и там чуши и онбаши. Започнаха войници ту тук, ту по-нататък и все повече да се надигат от посиите си. Ала тък му в това време Някъде близо около Койнево, екнаха няколко залпа и се проточи от всички страни на селото гъста, разбъркана стрелба. Рояци, куршуми бръмнаха, засвиркаха, засъскаха високо над главите на турците. Селската милиция, дигнала се от всички села наоколо, обсаждаше Аскера в Койнево. Селяните идваха на помощ на четниците. Аскерат не дочака да го уловят в такава опасна клопка. Преди да се стегне и затвори обсадата на селените около Койнево, турците наскачаха от посиите си и се втурнаха да бягат вън от селото. Цяла тълпа Аскер бягаше по пътя към Сърпец, по посока към шосето Преспа, Битоля. Селените изпроводиха турците с още няколко залпа. Нямаше полза да ги преследват. Още на другия ден са в Койнево и по околните села цял табур Аскер – Ала нямаше вече тук ни един въоръжен селянин, нито пък комита. Събираха се по селските мегдани смирени, уплашени люде, дигаха рамена. Никой нищо не е видял, нищо не е чул. Турците биха с дървета мнозина от гиурите, дупчеха ги с ножовете си, но никой нищо не призна ни за четата, ни за селската милиция, ни за оръжието си. Най-сетне турците убиха насред Койнево от дядо Марко Митрев и се върнаха, Откъдето бяха дошли стревоги и страхове започна тая есен и така вървя до край. През неделя, през две се чуваше за сражение между четите и Аскера ту по-близо, ту по-далеч, по пътищата ставаха убийства и с полетата пламваха нощем турски чифлици. Силни потери от Аскер и Башибозук непрестанно преследваха четите, които ставаха все повече и по-големи. Много пъти от едната страна на селото влиза турска потеря, от другата излиза някоя чета, опасна гоненица, която свършваше с кървави сблъсквания, за да започне отново и с още по-голямо настървение. Това беше по цяла Македония. Турското правителство бе решило да унищожи четите и цялата Македонска революционна организация. По градовете и селата ставаха постоянни претърсвания, властта попадаше тук-там на следите на организацията, откриваше се оръжие, заседаваха военни съдилища, четяха се строги присъди, затворите бяха пълни с граждани и селени, по мостовете на Битоля и по площадите на много други македонски градове се люлееха бесилки. Последствие на всичко това беше един още по-засилен революционен кипеж сред поробения народ, още по-многобройни чети, още по-жесточени сражения и още повече бесилки. Революционното брожение в Македония – се предаваше на широки вълни в Одринския вилет, чак до стените на град. По-благоразумните и по-дълновидните люди се бояха от това разгорещяване на борбата, бояха се от един ускорен и гибелен за поробените край на тая борба. Имаше и люди страхливи, които се бояха просто за себе си, за имота си, за живота си, за своята челят. Ала ето понесе се из цялата поробена земя Една дума пламък, която бързо превръщаше дори колебанията и страховете, мъдрите прозрения и разумната целесообразност в все по-буйно и по-широко борческо въодушевение. Тая дума беше